без изходица. И Елис бягаше лодежки през гората, заслепена от ужас. След тежък сблъсък и ослепителен проблясък се озова на земята. Загубила ума и дума от страх, тя бе налетяла на дърво. Чуваше бързите и леки стъпки на чудовището зад себе си. Знаеше, че опитите да се крие са равносилни на самоубийство. Гарвана заби две стрели в щита от 30 накрачки в гъстия мрак под короните на дърветата. Знаеше си, че той ще я намери. Пак чу неговия смразяващ, почти присмехолен вик. Продължи да тича със същия устрем. Не можеше да си позволи предпазливост, макар че се спъваше и залиташе заради корените, падинките и бабунките. Нахълта в гасталак от папрати и усети студа на реката, преди да зърне как луната я превръща в широк друм от изкрящ лед. Само, че този път не даваше опора на краката. Крясъкът прозвуча наблизо и не и остави избор. Тя скочи във водата. Отбърза не забрави за ризницата. Не беше чак толкова тежка, че да й попречи да задържи глава над водата. Нейният брат и войните му се състезаваха в мирни времена, кой ще преплува пръв в сена с пълно бойно снаряжение. Ели се насърчаваше, че е от същото потекло, като браци, но ръцете и краката и се умориха скоро. Не очакваше течението да е толкова силно. Той е повлече надолу и тя размахваше усилено ръце, за да не се потопи цялата. Студът стегна тялото и в смазваща змийска прегръдка пречеше и да диша и я дърпаше към дъното. Тя се мъчеше да плува към отсрещния бряг, но беше изтощена и не успяваше да се пребори с мощта на вледеняващата река. Изпречи се чернеещо дърво, паднало във водата, и тя се пресегна към близкия клон. Напразно. Вкоченените и пръсти не можеха да го стиснат. Водата я пое, завъртяя от дробовете и изкочиха и последните остатъци въздух. Закачи крак в нещо под повърхността. Нагълта ледена вода и не се съмняваше, че ще се удави. Извика и заудря с ръце по водата: Не можеше да издърпа крака си и все пак отново си пое дъх. Ръката и докосна нещо грапаво, студено и твърдо. Потопен дънер. Притисна се в него. Премръзваше, но още дишаше. Огледа се. Дървото се подаде над повърхността и пак потъна, но единият му край не се отделяше от брега. Ако Елис измъкнеше крака си, можеше да стигне до сушата. Глезенът и се бе заклещил между крив клон и дънера. Що му питаше да го дръпне, водата я буташе напред и надолу. Нямаше обаче друг избор. Елис кръсти крака и натисна със свободния. Глезенът се освободи и водата я повлече. Щеше да я откъсне от дървото, ако Елис не беше предогадила това и не се бе вкопчила в дънера. Започна да се издърпва към брега. Грозното лице на магиосника я гледаше затопънатия лък. Елис вдигна очи към него и разбра, че вече няма надежда. Застина трепереща до дънера. «Ами стой си там!» каза гарвана, отпусна тетивата и приклекна до водата. Очите му бяха като дубки. Лицето му приличаше на луната, разядено и неразгадаемо. Тя понечи да се изкатери на брега, за да се махне от водата и смукваща топлината от тялото и Хугин наклони глава на една страна и се вторачи в нея. После извади дълъг тънък нож. Нямаше да й позволи да излезе от реката. Елисо осъзна, че ще умре, колко й оставаше? Повече, отколкото очакваше. Небето просветляваше. Тя не умираше, макар че тялото й се тресеше, а ръцете и бяха посинели. Съзнаваше, че е невъзможно и да преплува реката, и да се изплъзне на гарвана. Колко време мина? Пролетните часове, 12 от изгрев до здрач, сякаш се точеха като летните. Колко от тях минаха, откакто се хвърли в реката? Един, два. Аонзия чакаше на брега, подобно на грамаден лешоят, наблюдаваше я, както Гарван чака болна овца да умре. Луната избледня, а проникващите между клоните слънчеви лъчи превръщаха въздуха в кристал. Денят бе настъпил. Зрението й помътня, полумесецът подскачаше, въртеше се и накрая изчезна. Остър сърп от светлина разсече мрака. И отначало тя помисли, че луната се е върнала. Но не беше тя. Привидя и се, че стои в пещера, а блесналият полумесец беше в ход. Елис тръгна натам и осъзна, че отворът е на замайваща височина в отвесна скална стена. Въздухът сякаш течеше, парцаливи облачета висяха като планински духчета под краката и на ръцете и натежаваше трупът на мъж. Той бе умрял за нея. Озърна се. Навътре в пещерата имаше още един, когато обичаше. Ритмична песен топтеше в главата и... И идва один да се бие с вълка. Чуваше за пръв път думите, но знаеше, че са обвързани с нейния живот. Студът забиваше иглички в тялото и... Но усещането не беше само физическо, имаше и друго. Сега го виждаше. Огромен вълк, сукървавена моцуна, разкъсваше паднал боец, потосеяно сгарвани небе насред унила равнина. Докато звярат поглъщаше плътта на мъжа в главата и сякаш изкачаха форми и тя ги разпозна магически символи, отразили същината на връзките във Вселената. Живи неща, които можеха да се загнездят в ума, за да сияят и звънят в мрачните му сенки. Тя изрече мислено. Руни взех от Бога издъхващ, където вълк разкъса мъже в полето на Вигрид, знаеше, че би трябвало да умира, но в нея имаше неща, които не искаха да умрат, и не биха позволи и на нея да умре докато не изпълни предназначението си. Зърна друг символ, назъбен прорез в синята тъкан на небето. Още една магическа форма, която песента назоваваше Руна, само че различна от останалите. Какво ли означаваше? Кука-капан вълчи капан. За нея руната беше по-наситена със смисъл от всички останали на куп, от онази, която привидно избояваше в цветя, съсухреше се и растеше отново, от онази, която я предпазваше като щит, дори от онази, която бърбореше и се подсмиваше на донесената от самата нея добра сполука. Пак чу гласа в главата си и май го позна. Звучеше някак детски, но уморен, и натежал от горчивия опит. Ще се пръснат оковите, ще се втурне вълкът. Много знам аз и още много мога да видя. Странно прозрение усени Елис. Нямаше да умре, защото бе свързана с нещо неизмеримо, по-голямо от самата нея, чрез тези необичайни форми руните, вкоренили се в нея в предишен живот, когато бе гледала Бог да умира, разкъсан от вълк един от символите изпъкна в съзнанието й, конската руна, която все се потеше и цвилеше, а сега препускаше в галоп. И други израстваха в нея, шепнеха и напираха да разцъфтят. Елис се упомни. Още беше във водата, вкопчена в дънера. Гарвана още чакаше приклекнал, стиснал зловещия си нож. Штом видя движението и, той стана и отстъпи една крачка, но ножът оставаше насочен към нея. Тя се изкатери на брега и легна на земята. Давеше се и се гърчеше. Гарвана я побутна с крак, вторачи се, все едно се мъчеше да проумее, що за жена бе обявил за свой враг. В главата на Ели зашумя кървав поток, чуба рабани, призоваващи вятър. Не знаеше откъде се появиха думите но му ги каза «Нишката на съдбата ми е изпредена и тя не прекъсва днес». Гарва на Май не обърна внимание, че тя му говори на норвежки. Само свира мене и я сграбчи за гърлото. Последно причастие. Изповеднико. «Ей, изповеднико, Боже светецо!» Гласът го принуждаваше да се опомни, макар Жан да чувстваше, че няма да е задълго. Струваше му се, че е претръбана бездна, Мислите му, можеха всеки миг да потънат в нищото. Къде ли се бе отнесъл? На тъмно, дълбоко място, където влагата се стичаше по камъните и врагът причакваше. Не, вали, не! Ти вече си друг, хванат си в клопката на съдбата. Ти си краят, ти си унищожението. Женски глас говореше на норвежки. Гласът на Елис. Вали, той знаеше името. Тя го бе заразила с докосването си, събуди у него трепет, който срути стените от заблуди, съградени нарочно или неволно. Той е желаеше и Бог му показваше Ада, на който тази любов. Не е жеан, не отбягва и правилната дума. Тази поход го обричаше. Дамата бе признала страха си, че е вещица – и както е присъщо на вещица, с едно докосване тя го превърна в нещо различно. Ей, изповеднико! Свещенико! Пак този глас! Жан се мъчеше, усещаше кожата си прекалено тясна за тялото. Нанесените му рани се подуваха и боляха нетърпимо. Най-зле беше окото, което смъдеше и топтеше. Болката го изпълваше и почти не позволяваше да мисли за друго. Насили се да говори, макар че челюстта му беше подута и ожулена от въжето, стегнато под брадичката. И езика си усещаше дебел и тромав, но изповедникът имаше силна воля и се застави да отвори уста. Ти си северняк. Принадлежиш ли към вярата? Свещеник ли си? Дай ми последно причастие, за да се пренеса в отвъдното. Жеан изохка, когато нещо се плъзна по разранения му нос. Севернякът не го чуваше добре и доближи ухода устата му. Какво е това последно причастие? Тялото и кръвта Христови. Помажи ме със светено масло и ми проправи пътя. Ти умираш? Да. Помогни ми със светено масло да намеря пътя към небето. Какво е пък това светено масло? Ти не си Божи човек. Ще умра без изповед и опрощение. Прости ми, Господи, че ти служих горделиво и надменно. Как се казваш, норвежецо? Аз съм серда, свещенико. Твоите приятели те изоставиха. Що ме тъй, стани мой приятел. Позволи ми да те приобщя към Христовата вяра и после се помоли за мен. И в последните си мигове Жан искаше още души за Христос. Как да приема вярата? Вкуси от неговата плът и кръв с мен, Нека те благословя, за да благослови и себе си. Севернякът прихна. Добре, ще ти помогна да изпълниш този ритуал. Имаш ли хляб, който ще стане плътли? Вярно ли е, че пиете кръв? Да, виното се превръща в кръвта. Хлябът се превръща в плътта. Имам хляб. Жан умуваше трескаво. Нямаше масло да се причисти от покварата като помаже ръцете, челото, ходилата и половите си органи, но трябваше да направи каквото може, докато имаше сили. Изповедникът усещаше как цялото му тяло се разтърсва, докато се покаиваше за греховете си, за гордостта от своята святост и от силата да приеме болестта, като проява на Божията воля за своята самонадеяна увереност, че му е отреден раят. Помоли се за прошка и произнесе вероято на апостолите. Едва мънкаше думите вече беше готов за последно причастие. Дай ми хляба да го благословя. Кратък смях, звук, напомнящ за нещо мокро, тежък стон и накрая премляскване. Жан умееше да използва слуха си вместо зрение и разбра, че някой реже месо. Чужденецът се върна при него и го намести в скута си. Кажи думите, това е Божият агнец, който пречиства света от греховете. Блажени са онези, които са призовани на Неговата вечеря. Това е вялото Христово. Дай ми хляба, за да го благословят и да вкуся от него. Сложи го в устата ми. Не мога да помръдна ръцете си. Жан усети как се вернякът пъхна нещо в устата му. Не беше хляб. Усети вкус на кръв. Разкашля се, задави се. Не може с животинска плът. Не е от животно, отвърна Серда. А от какво е? От твой събрат, от монах. Жан се опита да изплюе месото, но не можа. Тялото му се сгърчи, разръфваният му език буташе навън гнусната мръвка, но нямаше как да се отърве от вкуса на кръв. Искаше да вика, а от устата му излизаше само шепот. Твоите приятели ги няма, каза Серда нашият храфн ще се разправи с дамата, търговецът избяга, а монахът ще бъде твоята вечеря. Ще изпълня мръсният и ритуал, човекоядецо. Вие треперите от страх пред враговете си и наричате това добродетел. Отче наш, подхвана Жан. Още от нечистото месо беше напъхано в устата му, пръсти го натикваха за тезика. Опита се да захапе тези пръсти, но устата му не се затваряше и той промя, че въжето му е щупило челюста. Серда разтвори на сила устата му и болката го скова. Още нещо хлъзгаво и мокро стигна до гърлото му като кърва стрида. Серда стисна носа му и затвори устата му. Това е неговото око, светецо. Хайде, свещенико! Ето ти го тялото, ето ти е и кръвта. Яши пийс, за да отидеш при твоя бог. Севернякът го захвърли на земята. За миг Жан се заблуди, че мъчението е свършило, а лато те първа започваше. Серда изброяваше от какво са парчетата черен дроп, бъбрек, сърце, тести си. Жан повръщаше, но севернякът пак пълнеше устата му. Как мислиш, свещенико? Ще успееш ли да го изядеш целия? Представи си само колко свят ще станеш. Мислите на Жан се лутаха, подгонени от ужаса, на който беше подложен. Виждаше поле, огряно от мъртвешка светлина, виждаше пред себе си труп с разкъсана броня и пречупено копие. Сега Серда крачеше напред-назад до него, проточваше удоволствието. Престани! Няма да престана. Тази нощ загубих и краля, и коня си. Гарвана пък ми отне жената, с която щях да забогатея. Остава ми само каквото мога да взема за твоите безполезни кости. От всичко това ми причернява пред очите. Ще ядеш, докато не се развеселя. Сер да бутна още едно парче в устата му, като изви главата му назад. Но отскочи с рогътня, защото монахът се сгърчи така, че се изтръгна от ръцете му награби го за расото, за да го вдигне, но монахът пак се преви в страшен спазъм, който го откопчи и запрати на земята разтреперан и дърдорещ. Жан виждаше пещера, виждаше и себе си обездвижен, но не заради болест, а защото тънко, немислимо здраво въже бе омотано около него и огромен камък. Виждаше светата дева и я чуваше да крещи, че му е отредено да убива и да умре. Щупи ми скапания пръст. Изръмжа серда. Сега вече ще си платиш прескъпо. Берсеркът хвана лъскавите черва на Аврам, седна на гърдите на Жан и започна да ги пъха в устата му. Ще ядеш, ще ядеш и пак ще ядеш. Тялото на монаха се сгъна и изопна с такава сила, че серда беше безсилен да го удържи. Жан просто го захвърли на страна. Мънахът усещаше как всеки негов мускул напира да се откъсне от костите. Главата му се въртеше и тръскаше, краката му ритаха и го мятаха насам натам. По устните му избиваше кървава пяна. В ума му беше само кръвта, христовата кръв, шортяща по небето. Слънцето беше от кръв, луната беше от кръв, въздухът, водата и светлината бяха от кръв чуваше словата от Библията, той ме поведе и въведе в тъмнина, а не в светлина. Той се обърна само против мене и цял ден обръща ръката си. Не, Бог не се бе обърнал срещу него. Бог го обичаше и го беляза сред останалите. Но думите се редяха неспирно в ума му като топуркането на плъх, тичащ на тавана. Смаза плътта ми и кожата ми. Струши костите ми. Загради ме и обиколи с горчила и теглила. Тори ме на тъмно място, както умрелите отдавна. Обиколи ме със стена, за да не изляза, направи тежки веригите ми и, когато виках и писках, задържаше молитвата ми три. Тези слова му носеха нещо по-омразно от всяко изтезание, болест или мъка. Бог го бе изоставил. Не искаше да повярва. Това беше дело на дявола. Адът му бе пратил този червей и фума. Той ме сгорчила, пресити, с пелин ме напои. Разби с камъни зъбите ми, с пепел ме покри. И избяга мирът от душата ми. Аз забравих за и казах. Загина силата ми и надеждата ми на Господа Четири. Жан изпищя по-скоро в съзнанието си, отколкото с глас. Не, не, не. Господ е моя част, казва душата ми, и тъй немо ще се надявам. Благ е Господ към уния, които се немо надяват към душата, която го търси. Пет тези думи пък бяха като силна, приятна мелодия, но дълбоко под тях тътнеше друг мрачен ритъм. Много направих, много научих, много взех от боговете. Какво ще обрече на смърт Один, когато боговете към гибел се носят? Никога не бе чувал този стих, но отговорът напираше на устните му. Серда извади ножа си, скочи върху гърдите му, за да го притисне и опря върха на острието в бузата му. Стига си браштолевил. Или ще ядеш от това, или ще хапнеш от себе си. Жеан пак се виждаше вързан за скалата с впито в тялото му въже, устата му бе разчекната от нещо остро и здраво. Знаеше отговора, знаеше кой ще донесе смърт на езическия бог. Вълкът ще е прокобата на один, когато боговете към гибел се носят, Жан вдигна ръце и напипа главата на серда. Виждаше онази пещера, усещаше врязалото се в плата му въже, приковало го към огромния камък. Вълкът. Вълкът щеше да донесе смърт на Бога. Само заради това съществуваше. Обзе го чувството, че нещо се отприщва, че е свободен. Той беше вълкът. Оковите са разкъсани, изрече и щупи врата на викинга. Безпомощен. Когато Леши дойде на себе си, беше сам. Рече си, че Гарвана просто го е подминал. Разсъмваше се. Отначало не можа да си припомни на къде бе побягнала Елис, но кратък стон му подсказа. Тък му понечи да отиде при нея и го възпря блясъкът на стомана. Голият Гарван блед като труп, клечеше до реката в сивкавата утринна светлина. Леши искаше да припълзи по-наблизо, но краката не му се подчиняваха. Страхът надмогна волята му, толкова се плашеше от ужасната твар. Къде ли беше чахлик, онзи човек вълк? Не се съмняваше, че е мъртъв. Сети се и за клещавия берсерк. А той къде ли седяна? Мислите му се отплеснаха към онова, до което винаги стигаха на края – печалбата. Чу достатъчно от берсерките, които изпиха виното му, за да знае, че не са обвързани с кръвна клетва към датския крал. Те не говориха латински, не можеха да се пазарят с монаси. Единствената не особено привлекателна възможност, която виждаше, беше да се съюзи с тези мъже въртеше гривната между пръстите си. Поне имаше нещо ценно, както боецът има оръжието си. Пак получи шанс да купува и продава, да търгува, да прави онова, което му беше присъщо. Премисли отново положението си, изделката, която искаше да сключи със съдбата. Поне да се прибере невредимо дома. Хелги, може би, ще му вземе живота, ако се върне с празни ръце, но задачата му беше само да отведе човека вълк до Париж. Все пак ще е несравнимо по-добре да се върне с дамата, защото нямаше как да познае какво би му сторил князът, а и предпочиташе да си получи наградата. Чудесно би било да продаде и монаха и дамата. Тя обаче щеше да умре и нямаше как да предотврати смъртта й. Значи оставаше да намери берсерките, да ги наеме като охрана и да докопа монаха или костите му. Ще им обещая да плати, щом получи парите за монаха. Но нямаше как да получи откуп за него, ако някой не го пази. Не, не мислеше разумно. Леши се мъчеше да подреди мислите си. Той беше пленник на Зигфрид. Щом намерят трупа на краля, наоколо ще загъмжи от викинги, търсещи убиеца. И той ще е на видно място в списъка с заподозрени твърде опасно е да отиде отново в бивака. Какво друго? Да върви пеша до ладога, без да го пази нищо друго, освен дрехите на гърба и собствения му ум. Иззад близките дървета изтичаха коне, свилеха оплашено. Какво им ставаше на тези животни? Чу наскоро същия измъчен пронизителен звук, когато метател на брадвичка се вряза в шията на датски кон. Леши се взря между дърветата, обърнал гръб на гарвана, който клечеше на брега. Пак забеляза движение. Да, там беше Едрият жребец на краля. На кон би пътувал много по-лесно, ако успееше някак да го примами. Жребецът обаче изглеждаше подивял, биеше с копита по земята, потеше се и от устата му излизаше пяна. И гледаше към гарвана нямаше съмнение, че е конят на Зигфрид, който Елис бе яхнала преди време, чу от по-далече и рева на мулето. Не го можеше да окрути. Леши имаше опит с мулетата от трите десетилетия бродене по пътищата. Знаеше си, че ще го хване. Стигна на двайсетина крачки от животното, като му подсвиркваше тихичко. Личеше, че е подплашено, но не до полуда като коня. Хайде, миличката ми, ела насам. Молето се отдръпна на няколко крачки. Нещо тичаше през гората вляво от леши. Проехтя мощен вик, още един отекна в отговор. Леши хукна против волята си да види какво става. И видя вълка. Вълча кръв. Смъртта не порази Елис, но се появи нейно подобие. Сенките се разтвориха, посегнаха и събориха гарвана, преди да е нанесъл удара си. Хугин се изправи мигновено, размаха ножа с ужасяваща бързина. Когато двете фигури се вкопчиха в ярката светлина на утринното слънце, на Елис и се привидя вълк. Издаваше същите звуци и имаше същата пъргавина, но щом се мярна ръка да отбие ножа, тя разбра, че е мъж същият, който дойде при нея в църквата. «Бягай, бягай!» виеше той. «Той ще ме убие скоро и пак ще те подгони. Бягай!» Тя опита да стане, но краката не я държаха, толкова бяха премръзнали. Понадигна се, но падна тутък си като пияна, докато посягаше да се хване за дърво си стръпналата си ръка. Главата й се удари в земята. Пак се насили, само че дори не усещаше крайниците си и те не и се подчиняваха. «Бягай, бягай!» Елиш чу онзи звук в главата си. Също като грохот на бурна вода, в учене на вятър в входа на пещера, бучене на кръв в ушите, но не беше никое от тези неща. Гарвана бе повалил човека вълк. Държеше ножа с двете си ръце и го насочваше да се забие в шията на врага, който обаче хвана острието и кожата му почервеня от ярката кръв. Хугин изрева дрезгаво и натисна, но човекът вълк щупи ножа и удари с чело носа му. Претърколи се върху магиосника, крещеше, хапеше, блъскаше си умруци и дереше. Гарвана посегна към меча си, но нападателят приклещи ръката му. След миг бяха на крака като борци, залитаха и се блъскаха в дърветата паднаха, вкопчиха се, скочиха, а човекът вълк все не позволяваше на Хугин да се дръпне, за да извади меча. Магиосникът обаче не се нуждаеше от оръжие. Заби коляно в корема на противника си със стъписваща сила и го подхвърли във въздуха. Човекът вълк плесна на тревата като мокър парцал. Елис очакваше всеки миг главата и да се пръсне, звукът беше и в нея, и извън нея, бълваше го онази топтяща, дишаща, тичаща руна. Какво й се случваше? Гарвана пак хвана дръжката на меча и човекът вълк се хвърли да му попречи. За миг се олюляха до водата. Тогава едрият жребец връхлетя и ги запрати в реката. И Елис най-сетне разпозна звука. Не беше вода, кръв, вятър или барабани, а тропот на копита. Лешия доближаваше ти чешком. Гарвана не се виждаше никъде, но човекът вълк се държеше с едната ръка за клон на дънера, който спаси Елис. Леши се досети, че спътникът му няма да издържи дълго. Конят го бе зашеметил с тежеста си и той стенеше. Търговецът го чуваше за пръв път да издава, че се мъчи. Човекът вълк беше на 20-на крачки навътре в реката, а Леши беше твърде стар, за да го спасява но нямаше друг избор. Не от героизъм или състрадание, а както винаги за собствена изгода. Нуждаеше се от закрилник и от помощник, за да изпълни задачата. Чахлик оставаше единствената му надежда. Идвам, сухо клонче, идвам. Конят на краля бе коленичел до Елис и лекичко се отъркваше в нея, за да я стопли. И другите животни бяха дошли, конят на серда и мулето. Леши знаеше какво трябва да направи. Мулето беше товарно добиче и нямаше как да го язди, но пък можеше да го води. Хвана оглавника и дръпна мулето в силното течение, което веднага го притисна към животното. Не му се вярваше, че друго същество може да се мери с мулето по устойчивост. То наистина пристъпеше навътре във водата с модна увереност. След десетина крачки напорът на течението стана непосилен за леши и той опря гърди в гърба на мулето. Потупваше го по задницата, за да не спира. Когато се добраха до човека вълк, водата едва стигаше до корема на търговеца, той обаче знаеше, че не би могъл да остане прав, ако няма опора. Смяташе да се крепи на мулето, но щом стъпи на дъното, надеждите му останаха излъгани водата го бутна настрани, животното се освободи и изприпка към брега. Леши по инстинкт протегна ръка да се хване за човека вълк и го издърпа от клона. Водата тласна и двамата гърбом, но Леши заби пети в дъното и с все сила напана да излезе заедно с човека вълк. Течението ги повлече и преобърна, след миг вече имаше пълна власт над тях. За миг два изглеждаше, че няма да се измъкнат, но хълбукът на Леши се блъсна болезнено в нещо, той напипа твърда опора с краката си и пръстите му сграбчиха трева. Озова се на брега 50 на крачки, по-надолу от дървото, където издатина стесняваше рослото на реката. И той, и човекът вълк бяха живи. Откъм от срещния бряг проехтя грачещ вик. Търговецът присви очи над изкрящата вода. На другия бряг изпълзя гол мъж. Нещо беше вързано на гърба му. Леши изкашля вода и стана, готов да се засмее. Е, поне няма да дойде скоро насам. Чахлик, сухоклон, че мое, този път си подгизнал. Човекът вълк се опря на кървящите си длани и Леши видя раната. Потребрата стърчеше пречупена стрела как да не се плашат хората от него. Чехлик бе налетял да се бие с гарвана, макар върхът на стрелата да беше още в червата му. Едва ли му оставаше много до последния миг. Той призовава сестра си. Каза човекът вълк. Трябва да се махнем веднага. Той видя дамата и над нея надвисна заплаха. В гората викаха мъже, бяха мнозина. Нямаме време, подкани човекът вълк. Да вървим, Елис трепереше, вече усещаше ръцете и краката си. Ами, изповедникът и монахът, сети се тя. Кралеубийци, взели са дрехите му, взели са дрехите му. Един от северняците, още хлапак, надничаше между последните дървета. Тръгвайте, заповяда човекът вълк. Ще ви намеря, търговецо, яхни това животно и отведи дамата при Хелги. Отивам при своите хора, възрази Елис. Не, остава ти съвсем малко време. Вълкът ще добие плът, както е предречено. Трябва да отидеш при Хелги. Само той може да те спаси от онова, което те дебне. И какво ме дебне? Смърт и разруха отново и отново, в живот след живот. Той е качи на седлото, и леше и се настани на гърба на коня зад нея. Елис сведе поглед към човека вълк и смънка. За защо правиш това? От любов. Ще те намеря. Елис Адисла, аз ще те намеря. Тръгвайте. Сянка и в светлината. Човекът вълк пристъпи и я спря с ръка. Държеше копие. Вървете. Те са наблизо. Той плесна коня, който препусна през гората, гонен от северняците. Фладога. Париж още не беше опожарен, Зигфрид беше жив. А изповедникът бе изгубено дете, което ядеше каквото намереше в обширните гори край река Рейн, когато Хелги се качи на покрива на кулата за товарене на кораби и огледа новите си владения в Гюбург или Ладога, както свикваше да ги нарича, за да угоди на поданиците си. Не само стана господар на града, но имаше и друг повод да празнува, роди му се дъщеря. Викингът плъзгаше поглед по земите и водите. В ясния ден пред него се проточваше река и се вливаше в трепкащата си нева на езерото Ладога, чието зелени острови бяха само петънца в далечината. Пръснати наоколо като звезди около луната, Други езера проблясваха подобно на тюркуази. Толкова много, че тъй и не успя да ги преброи до сега. Взираше се поред в криволичещите реки, които ги свързваха. Някои приличаха на нишки, други по-скоро на сини корени, но всички започваха от изкрящото огромно езеро, ширнало се на изток към степите, на запад към източното езеро и на север към родината му. Неговите северняци бяха повелители на водата, крале на корабите. Нямаше нищо чудно, че местните славянски и фински племена го помолиха да стане техен повелител. Все пак той прие с изненада пратениците им, но после се замисли и отсъди, че това е заслужена награда. Кой бе воювал повече от него? Кой бе напълнил залите на Всеобщия Отец с толкова мъртви войни, че биха покрили бойното поле от хоризонт до хоризонт. Кой бе принасял в жертва роби и добитък по време на всеки летен блед и зимен пир? Хелги. Один беше неговият бог, богът на кралете, за това му се отблагодаряваше щедро. Години по-рано отрядите на неговия народ нахлуха тук като завоеватели, наложиха властта си, но не след дълго бяха прогонени. Последвалият хаос обаче се оказа толкова лош, а споменът за тяхното благо господство. Толкова хубав, че само след 20 на години обединение от племена, твърде слабо да се наложи самостоятелно, ги покани да се върнат. Радваше се, че е крал, т.е. хаган, на толкова плодородна земя. Хелги слезе от кулата при празнуващите. Ако ще славяните да имаха и твърде чудати обичаи, обичаха пиршествата и веселието също като северняците. Хелги тръгна по улиците, заобиколен от телохранителите си. Спря да погледне принесени в жертва роби, голи и нашарени с които се поклащаха на бесилката под безкрайното синьо небе. Той беше доволен от това, нагледно доказателство за могъществото и богатството си. Миризмите на пикня и лайна – наръсили земята под гърчещите се мъже, се смесваха с благоуханията от светилищата, вонята на добитък, аромата на венчетата от цветя, които момичетата носеха, билките в пълния сбира рок, от който пиваше. Усещането беше толкова богато, че го опияняваше. Земите на Рус лятото беше прекрасно, въпреки жешкия му дъх се долавеше и свежест от към реката, с този милващ полъх се понасяше и най-палещото слънце попладне. Земя на изобилието, житов нивите пълни с риба мрежи в езерото, кожи и мед колкото искаш, чудесни гори за лов и дърва за огрев. Деветимата мъртъвци висяха пред храма на сварок, повелителя на вълците, който според Хелги си беше Бог один, само че под друго име не стигна в отстъпките си пред славяните до там, че да промени имената и на своите богове, които го дариха с такава сполука. Всъщност принесе робите в жертва на Один, повелителя на обесените. Но по това време местните хора бяха пияни и сметнаха, че жертвоприношението е в чест на Сварок. Хелги обаче не забравяше да почете и местните богове. Храмът на Перун дори получи ново изваяние на Бога с вдигнат чук, готов да разцепи небето с гръм и мълнии. Според Хелги, двата народа вярваха в сходни неща, особено в световното дърво, на което са разположени различните царства на живота. Славяните се заблуждаваха, че дървото е дъп, но Хелги си знаеше, че то е ясен на име Игдрасил. Все пак разлики имаше само в дреболиите, и новият хаган прие това като доказателство, че северните народи и славяните си пасват добре и вярата им е истинна. Славяните дори си имаха свой обичай на летния блюд. Е, те го наричаха братчина, побратимяване, но си беше все същото. Пиене жени, жертвоприношения, а за завършек най-често имаше и хубаво сбиване. В този ден Ладога гъмжеше от хора. Очакваха изобилна жътва. Новият хаган дари 10 добри крави за пиршеството – беше доволен и от войската си. Собствените му бойци дошли с него от Скания, приеха името, което славяните им дадоха като телохранители на владетеля, дружина. Имаше и силен флот, закотвен по реката и в езерото. Хазари също се присъединиха към армията му, селените и рибарите в околните области бяха на негова страна и жадуваха за походи на юг и на изток, за да се награбят. Сега всички се бяха струпали в града, Весело хвърляха цветя в реката денем, пиянстваха и задоволяваха нагона си нощем, за да заслужат благоволението на боговете. Хелги крачеше по улиците, подаряваше по малко пари и топли питки на хората и се стараеше да лечи, че и неговият наследник Ингвар му помага. Трябваше хората да виждат, че напътства Ингвар, защото момчето не беше. Негов син, а само племенник. Една от оговорките, с които си осигури верността на 400-те, бойци от своята дружина, беше задължението да не предаде властта на никого от синовете си. Мнозина постъпваха така. Северняците не се придържаха към обичая първородният син или друг от синовете да сяда на трона след смъртта на крал. Хелги разбираше, че е предимство всички да знаят кой е наследникът и да не оспорват избора му. Само, че Ингвар нямаше защо да се бои от особено тежките проклятия, които боговете отреждат за отцеубийците. Ако наследникът беше роден син, сигурно би чакал по-търпеливо смърта на предшественика си. Сега Ингвар беше на 6 години. След 10, а може би и само след 6, със сигурност би започнал да лъмти за трона. А Хелги беше Хаган единствено благодарение на славяните. Те помнеха неговия баща Рюрик, за това го подкрепеха. Но Сингвар също бяха дошли войни от Скания и чичовците му накараха Хелги да се закълне, че момчето ще го наследи. Хелги докосна за миг меча и си спомни думите, които казваше на новородените си синове, когато слагаше дръжката на меча в ръчичките им. «Няма да ти завещая богатство», и не ще имаш нищо друго, освен това, което придобиеш с този меч. Така повеляваше традицията да насърчава децата да разчитат само на себе си. Хелги, обаче, също бе започнал живота си без нищо и се бе надявал да даде по-добро начало на своите момчета. Кралят си имаше потайни замисли. На юг и на изток Киев, и Новгород бяха малки варварски градчета той си науми да ги завладее и да повери на Ингвар управлението им. Първо щеше да обяви Новгород за своя престолнина, а щом се почувстваше готов да настъпи към Киев, щеше да каже, че е време да преместят столицата там. Нека тогава Ингвар си запълва времето, като отблъсква нападенията на лудите печенеги и набезите на гърците чак от Миклагард. А след неизбежния провал на момчето името му ще бъде опетнено безвъзвратно и Хелги, би могъл да поеме управлението, подкрепен и от най-близките сродници на Ингвар. Току виж, момчето дори загине в битките с неокротимите южняци. Хелги не би нарушил клетвата си да закриля и да възпитава Ингвар, просто щеше да я спази, като му даде власт още преди да е навършил 8 години. Хагане, заговори го един от дружината, Нисък жилав мъж, който в дните на тържества носеше пълно бойно снарежение, и качулката на ризницата закриваше цялото му лице, освен очите. Върху нея бе сложил украсен със златни шарки кръгъл шлем, а на колана си имаше ножница с чудесен меч. Кажи, приятелю, така говореха славянските хагани на телохранителите си и северняците бързо възприеха обичая. Жрицата моли да я удостоиш с присъствието си. За какво съм и нужен? Ти принесе богата жертва. Ти си добър приятел на вълците, гощавал си ги богато смъртъвци. Жрицата на Сварок, властващ в синьото небе, желая да говори с тебе. Хелги се смръщи. Никак не му допадаше идеята да се снушава с онази жена, но може би щеше да е неизбежно. Славяните налагаха какви ли не ритуали на своите владетели и някои бяха приятни, като да отнема девствеността на момичета, за да благослови земята. Ставаше обаче прекалено, ако трябваше да легне с някоя от престарелите, некъпани и побъркани жрици на сварок. Тя ще те дари с пророчество. Хелги се засмя. Дано не поиска да си свалегащите. Доколкото знам, господарю, няма да поиска. Просто трябва да отидеш при техния оракул. Добре е, добре. Очаквам нашите жертвоприношения да ни донесат добро прорицание. Вещицата трябва да е доволна от всичко, което й дадох. Щеше да помни това място до края на живота си. Сумръка в колибата задуха от огъня и лепкавия дим на билките, които жрицата хвърли в пламъците, гадната воня на катран тъй и не разбра дали само си въобразява, че са внесли труповете да седят до него в тясната стайчка. Жрицата му бе казала, че Сварок е сложен за проумяване Бог господар на светлия въздух и на слънцето, но и пазител на слънцето в подземния свят, където той изчезва нощем. Сварок познава тъмните кътчета в земята и царствата на мрачните богове, а прорицанието призовава тъкмо тази страна от природата му. Тя хвърли билките си в огъня, промърмори обредните слова и махна плата от оракула. Изрязано парче, дърво с детински нарисувано лице на него. Мислите му се объркаха и залутаха. Когато се упомни, усещаше ръцете и краката си сковани, беше прекалено горещо. Мъртъвците седяха наоколо, подутите глави тъмнееха в светлината от жешките пламъци. Чувстваше се като във Фурна, идеше му да стане и да се махне, но нали от него зависеше да благослови властта си с благоприятно прорицание. Не бе очаквал ритуалът да е толкова тежък за понасене. Представеше си, че ще влезе, ще чуе добри думи от. Жрицата и ще излезе. Не позна. Самият той трябваше да изрече прорицанието, да се превърне в портала. През който да мине магията. Така му каза вещицата. Значи трябваше да страда. Още дърва се трупаха в огнището, още билки изгаряха, и той се опита да ти обясни, че е изтърпял достатъчно, че на кралете се дължи подчинение, а не мъчение, но димът сякаш го лиши от дар слово. Наистина ли имаше трупове тук? В един миг вярваше в това, в следващия. Не. Като воин Хелги се оповаваше само на трезвата увереност. Затова се тревожеше силно от несигурното присъствие на тези мъртъвци. Струваше му се, че го обвиняват за нещо с изцъклените си кървясали очи. Чудна работа. Тази мисъл го смути. Съжаляваше, макар и да не знаеше за какво. Нали бе платил за тях, значи животът им му принадлежеше. Никой не би могъл да твърди, че е сторил зло като ги уби, рисуваното лице го гледаше и изражението му подсказваше, че присмехулната и мъдростта си. Хелги виждаше, че оракулът знае какви ли не неща. Оракулът беше лукав, подсмиваше се тайно зад гърбовете на великите владетели. Истински хитрец беше той. Но какво ставаше с главата на Хелги? Той размърда челюсти, изопна мускулите на лицето си и се оплези. Носът му течеше, прежадняваше и не можеше да помръдне. Жрицата беше до него. Жена с вълча кожа, която душеше и драскаше по земята. Не беше жена. Вълк. Къде съм? При извора. Той се огледа. В стаята я нямаше, мъртъвците също. Стоеше насред обширно поле от черна пепел под ярко стоманено небе. На полето нямаше нищо, освен издатина, която май бе израсла от земята. Досущ като пън, но без корени, черен и кух. Отиде там и надникна вътре. Вода блещукаше със сребристи искрици и стигаше до ръба. Наистина беше извор. Хелги се озърна отстрани имаше две фигури. Страховит старец, лицето му бе разкривено в гримасата на олигавено наслаждение, с която мъже гледат кучешки бой или схватка на войни. Около врата му бе стегната странна примка със сложен възел и той стоеше като замръзнал с разперени ръце. В едната държеше нещо, от което капеше кръв. Око. Собственото му око стоеше до извора, сякаш го принасяше в дар на боговете. А на земята имаше тяло без глава. До него лежеше грубо оформената глава на оракула и зяпаше Хелги отдолу. Това е изворът. Не различи, кой каза думите. Че извор? На Мимир, първия човек. Хелги знаеше легендата. Тук беше изворът на мъдростта, където един дал око за знание. Хелги потопи длани във водата и отпи голяма глътка. И вече не беше в безплодно поле. Над него се извисяваше великанско дърво, черен ясен, прострял клони в цялото небе. Змии пълзяха и съскаха в подножието му, около Хелги, около извора, около трупа и краката на стареца, изтръгнал окото си. Видения с походиха Хелги. Черен осмокрак, кон го стъпкваше в земята, всички негови земи горяха, а Ингвар водеше войската му, отнемаше му славата и плячката. Погребваха го жив, пръст падаше в устата му, запушваше носа, задушаваше го. Хелги беше в яма, която запълваха. Християнски гроб, където лежеше под тежеста на пръста. Чу глас в ушите си. Один идва и ще те изхвърли от трона ти. Ингвар ще бъде крал. Ти ще бъдеш убит от тази твар с копита и грива, Ингвар ще се окичи със слава вместо теб. Ще го убия. Никога няма да го убиеш. Богът идва и въплащението му е твоята гибел. Прегради му пътя. Хелги се задушаваше под пръста, заслепен, и останал без дъх изведнъж се озова в светлината и простора на пазарището под хладно и задимено вечерно небе, а бойците от неговата дружина му предлагаха мокри кърпи, храна и вода. Има ли предвестие, хагане? Хелги преглътна, плю и овладя гласа си. Голяма сполука. Да, голяма сполука. Ето я е благословията на боговете. Разкрещяха се дружинниците към тълпата. Прорицание в чест на рожбата на Хагана, нова самоличност. Не вятърът събуди Жан, нито студът в ясния пролетен ден. Сепнаха го гласовете на северняците. Чуваше ги да крещят отново и отново. обиецо, ще те намерим! Усещаше изгаряща болка в очите. Вдигна ръце да опипа лицето си. Не го мъчеше откъснатият клепач, а нещо друго. Не спираше да мига. Възприемаше светлина, матилка от кафяво, зелено и златно. Пред него имаше широка отвесна черта. Какво ли беше? Дърво. Голям дъб. Жан се закашля и вкуси кръв. Обърна се наляво. Ярко златисто отражение. Реката. Издиша рязко, подпря се на ръце и осъзна, че не сънува. Можеше да се движи и виждаше. Надигна се и залитна към дървото, отвикнал толкова отдавна да стои изправен. Пред него беше трупът на серда, лицето му бе извито почти към гърба. Жеан се отпусна на колене за молитва. Мили Боже, всемогъщ и вечен отец наш, който ме преведе до началото на този ден, със святата си мощ ми позволи да не изпадна в грях. Аз въздържащото си милосърдие ми дай мислите да спазвам светите закони и да изпълнявам святата ти воля. Откакто се помнеше, не бе плакал, но сега зарида. Бог го бе дарил с освобождение от оковите на немощното тяло и Жеан се бе възползвал тутък си, за да убие. А Божията заповед беше недвусмислена. Не убивай! Ала този викинг беше самият дявол, враг на Христос. Закри лицето си с длани ама че бъркотия. Какво го безполетяло? сполетяло? Тук има Франк. Трима се втурнаха към него, двама с копия, третият с брадва. Искаше му се да ги чака, да понесе наказанието, отредено му от Божията воля, но не можа. Краката му се раздвижиха, отначало тромаво, но все по-пъргаво с всяка крачка. И той тичеше, за пръв път от детството си той тичаше. Усещанията бяха почти непоносими. Неравната земя под неговите изнежени боси ходила, заслепяващата светлина през листата на дърветата, пищността на кафявото и зеленото наоколо. Как бе отвикнал от всичко това, падна скочи и след миг плесна отново. Накрая се спъна в штръкнал корен и преследвачите се нахвърлиха върху него. Жеан се примири. Вече нямаше право да се бори за живота си. Вкус и нечисто месо. Трябваше да приеме смъртта и неизбежното вечно проклятие. Човек е длъжен да се примири с Божията воля, каквото и да му отреди. И други се струпаха около него, лицата им бяха зачервени от гняв. Не беше свикнал да се взира, тези лица сякаш се размазваха в смътен кръг от плът. По-добре да се върне към познатото. Жан стисна клепачи. Този ли е кралеобиецът? Монах е, като му гледам дрехите, макар че ми се вижда доста див. Ами, не е монах. Те си бръснат смешно главите. Какъвто ще да е, нали е Франк? Да го убия ли? Най-добре. Я задръж малко, синко. Жан отвори очи. Дебел викинг с дълга руса брада си проби път в гъмжилото. Преди да убиеш човек, защо не попиташ дали някой няма да извлече полза от него? Жан разпозна гласа на Офети, онзи, който го бе носил от църквата. Говориш ли нашия език? попита дебелакът. Жан кимна неволно. Как попадна тук? Ти да не си от отряда, който нападна нашия крал с нощи. Той не може и хращче да нападне. Виж го, крехък е като бабичка, обади се друг викинг. Офети приклекна до Жеан. Какво е сполетяло вашия изповедник? Страшно е накълцан. Гарва нали го изкорми? Я почакай. Това ма е щитът на краля. Познавам стрелите, които стърчат от него. Кралят е бил ограбен, след като са го убили. Може един от кръците да си е платил за стореното, вметна някой. Или кралят е бил повален с стрели, а кръците са изтървали щита, докато са бягали, промърмори друг. Само, че тези стрели са нагарвана. Той ли е убил краля? По-скоро е убил оня, който е ограбил краля. Дали той е тук, не е убиецът. Значи казваш, че нашият крал е бил убит от някакъв сироп без оръжие. То се знае, че не го казвам. Ами не си отваряй устата, щом само ще бръщолевиш. Внимавай как ми говориш. Мъжете се скараха. Офети не обръщаше внимание на гълчавата, каза на Жан. Там има и един от нашите, извили само врата. Няма как да не си забелязал, ако някой го е направил пред очите ти. Двама викинги вдигнаха Жан и го завлякоха при труповете на Аврам и Серда. Това ли са костите на техния бог? Подхвърли един, като побутна с крак кървавите останки на монаха. Гарвана наскоро накълца неколци на монаси. А тук има още един накълцан монах. И стрели на Гарвана са забити в щита на краля. Няма да умувам как щитът се е озовал тук. Но май излиза, че този мъртвец е изповедникът, отсъди Офети. И какво ще правим сега, Офети? Ще продаваме кости на Бокли? Ами две нощи поред карахме дамата, която трябваше да отвлечем, да ни налива вино, после пък онзи, който щеше да ни плати за нея, бе убит. Като гледам, време е да се откажем от отвличането на благороднички и да се захванем с нещо друго, а няма как да загубим от това. Чак не ми се вярва, че тя ни беше в ръцете, а не се сетихме. Ще се престоря, че изобщо не се е случвало. Все си мислих, че е твърде хубавичка за роб. Офети поклати глава и се вторачи в Жан. Слушай, Франк, ние притежаваме костите на вашия светец. Ако искате да ви ги върнем, ще платите за тях. Жан не бе помислил за това. Аврам трябваше да бъде погребан като християнин. Не можеше да позволи диви животни да оглозгат костите му. Ще ви платим, обеща той. Значи ще ми помогнеш да продам тези кости. В Сен-Жермен ли? Кич, не си го помисляй, колкото и да ти се иска. Тръгваме на изток, Синко. Другите вече подминаваха изповедника. Не ме ли позна? Попита Жан. Че аз познавам ли те? Аз съм изповедникът. Аз съм онзи, когато изнесе от църквата. Да, бе, как не? Значи си сляп, сакати половината ти лице е изкалвано от гарвани. Отгоре на всичко вчера темето ти беше обръснато, а днес си завадил рошава коса. И от мен да знаеш, доста добре изглеждаш за човек, изтезаван до смърт. Размърдай се и събери тази гносотия в чувал. Щом свършиш работата, поемаме на малко пътешествие. Жан докосна главата си. На мястото на тонзурата наистина бе пораснала коса. Дреболия, която обаче пробуди наченки на паника, все едно бе загубил част от себе си. Сведе поглед към тялото си. Още беше мършаво, но се движеше. Можеше да ходи. Бог го освободи. Изцелението му имаше такова огромно значение, че не успяваше да го проумее. Жеан си поедъх и се опита да обмисли какво е необходимо да направи. Ако Елис беше с търговеца, вече пътуваше към Ладога. Нали го чу как я обеждаваше да отиде при княз Хелги? Жан знаеше, че не може да се върне в града или дори в Сен-Жермен. Дали би успял да спаси Елис, ако тръгне след нея? стъпил на краката си в това утро, когато слънчевите петна превръщаха земята край дърветата в преливащи се поточета, той чувстваше, че всичко е възможно. Бог го бе избрал за тази задача и го изцели, за да я изпълни. Пътуването на изток си имаше още едно предимство. Морето беше недостъпно, защото гъмжеше от пирати северняци, а по суша щеше да научава постепенно какво го дели от земите на Рус. Ето изгоден случай да събере сведения за враговете на Бог, дори да издирва зло и да го изкоренява. Взря се в дебелака, който май беше предводител, ако се съдеше по уважението на останалите към него. Аз съм монах и мога да ви помогна. Знам един манастир, където се нуждаят от свети мощи и ще платят добре за тях. Къде е манастирът? Попитал Фети. Фагон, Юго-источно от прохода на песните, обясни изповедникът. Абатството Сен Морис. Защо чак там? Трябва да излезете от сянката на войната, да отидете в земи, където ще се отнасят с вас като с търговци, а не като сграбители. Ако доближите портата на манастир някъде наблизо, ще ви посекат. Не всички монаси са се посветили на молитвите, както знаете, някои са израсли с меч, не с Библия в ръка. Офети го огледа от главата до петите. Добре редиш думите. С магия ли си служиш или със здрав разум, както и да е, не можем да се върнем при корабите си. Той сумтя. А ти, Фастар, какво ще кажеш? Да. Що ме тъй, следвайте ме, каза Жан, той не забравяше, че Сен Морис е мястото, където Гарвана е бил намерен, а после изгубен за Бог. Зигфрид бе казал, че Гарвана е съгледвач. Жан не знаеше от кого е изпратен, но защо да не се опита да научи в манастира на черния светец? Подслон. Мелюн. Реши Елис, щом конят забави ход в гората. Ще отидем в Мелюн. Градът е верен на моя брат – а този път северняците не стигнаха чак до там. Леше и кимна. Не че му допадаше. В Мелюн дамата щеше да се върне при своя народ. Вярно, може би щеше да получи награда, защото се е грижил за нея, но можеше и да не му дадат нищо. Твърде добре знаеше колко променливи и неприятни са понякога настроенията на владетелите. Ами ако нейният брат си науми, че отрязването на косата и е позорно, или че никой чужденец не би прекарал толкова време на път с млада жена, без да й посегне. Дори не бе чувал кой управлява Мелюн. Ами ако този местен благородник или епископ пожелая да си присвои славата, че е намерил дамата. Най-добрата възможност да за Леши си оставаше наградата, обещана от Хелги. За жалост, обаче, дамата си върна увереността и знаеше точно на къде се е запътила. Нищо не му хрумваше, и щом тя искаше да отиде в Мелюн, налагаше се и той да отиде с нея. Конят й продължаваше на юг край реката и Леши вървеше по диремо, хванал поводите на мулето. Госпожо лесно ще познаят, че вървим по течението и ще ви търсят тук. Елис не отговори само с мушка с пети коня. Пътуваха през целия ден и минаха покрай опожарените развалини на три манастира. Викингите не нападаха с цялата си сила надалече от своите кораби, но понякога си позволяваха набези по суша. Накрая дърветата уредяха, нататък имаше малки ниви и къщи. Здрачаваше се, голямото червено слънце се спускаше зад гърбовете им. Пресрещнаха ги селени, отначало крещяха, съскаха и посягаха за колове от плетове, но Елис им заговори на местното романско наречие. Успокои ги с обяснението, че е сродник на Робер Силния и носи послание от граф Ют до игумена на манастира, който се намираше на острова. Изтъкна, че е убила краля на викингите и е дошла тук, за да насърчи хората от тези земи да подкрепят бранителите на Париж не разкри, че е сестрата на графа, защото познаваше хората. Трудно биха приели, че е облечена като мъж, камо ли, че пътува без придружител с някакъв чужденец и косата и не е покрита. Те биха убили търговеца, а не я заклеймили като блудница. За сега трябваше да поддържа заблудата. Новината за смъртта на Зигфрид се разнесе бързо из стопанствата и скоро се струпа такова гъмжило че Елис и Леши не можеха да продължат по пътя си. Селените подвикваха въпросите си. Той достойно ли умря? Главата му побита ли е на градската стена? Оттеглят ли се хората му? Предлагаха им хляб и пиво, възхваляваха момъка, извършил такъв славен подвиг. Останете при нас тази нощ. Помоли някой грамогласно. Моля ви, господарю, угодете на поданиците си. Елис усети как умората внезапно я заля като потоп, а също и студът, изтърпян в реката. Щеше да й олекне на постеля, предложена от тези хора. Погледна леши, който се усмихваше. Търговецът си казваше, че е лош късмет да загуби шанса да отпътува на изток с дамата, но се отешаваше, че е свикнал да не му върви. Съдбата така се отнесе с него през последните дни, че ако беше галеник на добрата сполука, би се прекършил. Заведоха двамата в най-голямата къща на селото, доста схлупена, с нисък таван и стени от дърво, слама, пръст и тор. Но вътре до огнището беше топло, имаше столове и одър. Елис не смееше да свали снаряжението си, за да не издаде, че е жена. И все пак изтощението е онесе на послания с тръстики пот, а жената на стопанина я одеяло. На Налеши не му провървя чак толкова. Тук се отнасяха недоверчиво към чужденците и го оставиха да се настани за сън, както може. Тези селени не приличаха на парижаните с широкия им кръгозор. Повечето не бяха стъпвали дори в Мелюн, чието крепостни стени можеха да видят от нивите си. Ели спабе сънища сред това семейство. Повечето се сгушиха на одера доволни, че не се наложи да го отстъпят на младия господар. Огънят тлеше и беше тъмно, когато първият гарван кацна тихо като дъждовна капка до дима от вода. Втора птица се присъедини към първата, после и трета. Монин някой се показа от сенките и застана в светлината от пламъците до седящата жена с съсипаното лице. И мъжът беше обезобразен, носеше извит меч в ножница. Все още не, промълви той, но знам, че ще е смърт от вода. Жената не се обърна. Макар, че в вечерната тишина гласовете се чуваха нарядко и отдалече, тя знаеше, че не са сами. Между дърветата наоколо се бяха разположили за нощувка още мъже. Усещаше дишането им, горещите тела на животните им и киселия дъх на страх по кожата им. Страх и от онова зад гърбовете им насред бивака и от незнайното пред тях вздрача. Жената долавеше, че се боят от нея, но не бяха дошли да я убият. Тих говор стигаше до ушите и като шумолене на листак. Какво ще стане? Тя знае. Сега тя е като норните и сприда нишката на съдбата ни. Какво иска? Каквото те винаги искат. И какво е то? Смърт! Хугин не се заслушваше в шепота. Хвана ръката на сестра си, която леко стисна пръстите му. Каза и само една дума. Успех! Тя изви глава инстинктивно, макар че не го виждаше. Щом се раздвижи, шепотът край нея стихна. Видях лицето й, продължи Хугин. И вече ще хванем чудовището с малко търпение. Не се плаши, сестро. Нашите усилия и страдания ще бъдат възнаградени. Мунин отново стисна пръстите му. Разтревожен си. Няма нищо. Разтревожен си. Човекът вълк пак ни намери. Той има камъка и не мога да го зърна но не това те тревожи. Виждал съм я и преди. Този път жената хвана пръстите му и с другата си ръка. Тук ли? Не тук. Преди. Вече се е случвало. Тя носи могъща магия. Видял си за миг нещо. Това е. Какво е то? Видял си нея и себе си. В друг живот. Вече ти бе разкрито. Тя и преди е донасяла смъртта на Бога и ако не бъде спряна, ще го направи отново. Хугин кимна. Значи ще бъде спряна. Изпрахтя кон и мъж го успокои с една-две думи. Кои са тези? Попита Мунин. Бойният отряд на Гретир. Роло ги мрази. Отне им корабите и те сложиха в ръцете ми нишката на съдбата си. Ако имаме нужда от тях, ще ни помогнат. 250 мъже. Ще имаме ли нужда от тях? Жената сведе глава в размисъл. До огъня имаше плетеница, отклони на ясен, с дълги като пръсти листа. Хугин взе един и го хвърли в огъня. После седна до сестра си, пак и подаде ръка и се заслушав на певаи. Кръв от кръв породена, огън от огън породен, смърт от смърт породена повтаряше думите неспирно, докато се превърнаха в цепеняваща матилка от шум. Мъжете около тях бяха неспокойни. Сега отрядът зависеше от напътствията на магиосниците, но войните се чувстваха твърде притеснени близо до тях. Някои крачеха напред-назад. Други се отдалечиха между дърветата. Малци не останаха да гледат пеещата жена, която плетеше паежина от звуци в гората. Хугин усети раздвижване в главата си, мозъкът му сякаш изведнъж натежа ужасно от едната страна. Появиха се образи и той разбра, че неговата сестра присвоява мислите му за своята магия. Хугин също бе придобил способности на магиосник чрез лишения, ритуали и досег с боговете, но той беше мъж и никога не би могъл да притежава каквото имаше тя. Руните, които въплащават, и оформят енергиите на сътворението. Нейната сила беше несравнимо по-голяма от неговата. Тя се съсредоточи върху символа, който напираше, хранеше се от нея и... я захранваше. Хагалас, руната на градушката, знак на разруха и криза. Хугин също почувства присъствието и, щом неговата сестра докосна съзнанието му, брулищ вятър, жилене по лицето, заслепяващи иглички лед. Щом студът проникна в него, той осъзна, че двамата се сливат в едно, а разделящата ги плът се превърна в нищожна дреболия. Видя момче във вода, безпомощно, с посинели устни и пребледняло от студа. Не, не беше момче, а жената, която преследваха. Виденията им я бяха посочили в църквата, но не позволиха да огледат добре външността и докато се опитваха да прояснят облика и пред тях се изпречваше само на зъбената руна вълча кука с трите си значения буря, вълчи капан и върколак. Но Хугин вече бе видял жената, значи и Мунин можеше да я види. Съзнанието Си Мунин не беше сляпа, и образът на Ели стана отчетлив, сякаш другата жена също стоеше до огъня. Магиосницата се взря в нейните светло-сини очи и вдиша дима от ясеновите клони. Ясен беше и световното дърво, на което се крепеше цялото сътворение, гризано от змиите, които пълзяха в земята под него. Монин изрече мислено имената им. Нитхок са злобния удар и ормунгант, гойн, мойн, граф Нитвир и грабак. Но липсваше онази, която тя търсеше. Свафнир? промълви тя. Маскираната. Хугин и Мунин усетиха как змията извива тялото си в пещерата на споделеното им съзнание, провираше се в мислите им подобно на земен червей и се увиваше около тънките линии, които оформяха омагиосалата яруна на градушката. А после нещо сякаш поясня в тях, мяташе се, въртеше се. Изригнаха образи на омраза и смърт, мечът на Хугин погубваше датчани и франки с разкривени лица. Дете бе намерено истинало на сутринта, жена плачеше, но и отвръщаше само при смехулно грачене. От дървото се спусна гарван. Кръв от кръв породена. Хугин не знаеше дали думите са в главата му или са изречени на глас. Птицата подскочи върху рамото на Мунин, клъвна ухото и го окървави. Хугин чуваше в ума си гласа на своята сестра, която казваше на птицата. Ти ще я намериш. Втора птица кацна на другото и рамо и заби човка в шията и... Огън от огън породен, струйка кръв се стече по гърдата и... Ти ще я бележиш! Нареди Монин на втория гарван. Трети силует падна от клона като черно листо. И той клъвна до кръв в шията и... Смърт от смърт породена птицата я гледаше, все едно очакваше заповед. А ти ще отнесеш кръвта на змията до мястото, където е спряла за отдих първият гарван нададе дрезгавия си крясък и отлетя в нощта, другите два го последваха с грачене. Хоги носети как тежеста в главата му се премести. Той беше премръзнал изморен и уязвим, но въпреки това се надигна. Птиците ще се разправят ли с нея? Жената не каза нищо, Хогин обаче кимна тогава ще отида да я довърша, ако е нужно. Хората на Гретир са готови да изпепелят цялата земя, за да я намерят. Тръгни с 40 от тях към стопанствата на юг и ако не я откриете там, тя вече не е твоя грижа. Имаш работа другаде. Момичето бе видяно и ако е възможно да бъде убита, аз ще я убия. А ако не е възможно, тогава пред нас има труден път да намерим вълка и да го възпрем на къде да вървя аз, на изток към извора на мъртвия господар. Вълкът ще търси следата му там. Трябва поне да го видим, за да знаем какво да направим. Как да го призова? Аз съм мъж, магията ми е слаба. Така е. Е. Мунин склони глава за малко. Знаеш кого ще намериш при хълмовете и потоците на Гланум? Знаеш какво иска той. Дай му го, за да ти разкрие вълка водите на храма са гладни. На тебе се пада да ги нахраниш. Колко? Колко какво? Колко смърт? Всички? Отсече Мунин. Хугин издиша рязко и се озърна към мъжете в гората. Няма ли да дойдеш с мен? Ще остана тук и ще се опитам да убия момичето. Ами останалите от отряда. Те ще тръгнат с мен, за да издирим момичето. Ако аз не я убия с магия, може би те ще успеят с по-обичайни способи. Гарвана се наведе и стисна ръката на сестра си. Всичко ще свърши добре. Ще преживеем това. Няма значение, отвърна тя. За мен има. Богът трябва да живее. Ти също, сестру. Ти също. Жената си замълча, само напипа вързобче от жълти парцали и го сложи в ръцете на Хугин той усети нещо твърдо вътре. Разклати го и чу бълбукане на течност. Облиза устни. Всички ли? Всички? Хугин целуна сестра си по челото. Отиде при чакащите го мъже и им каза, че ще се разделят на две групи. Повечето бойци над 200 оставаха с Мунин и веднага се развикаха радостно, а високият гретир изрева, че сега имали на своя страна могъща вещица и нямало съмнение в сполуката им. Ще си върнем корабите, изкрещя той. Хугин кимна. Тя ще ви помогне да се промъкнете в бивака. Ако отидеш с 20 мъже, ще си върнете корабите. После отплавайте надолу по сена и се срещнете на оговорено място с основната част от отряда. А кога целият отряд ще се събере отново? Попита Гретир. Изпращам хора с тебе не за да ги загубя завинаги. Ще се съберете преди края на годината, обеща Хугин. Имаш думата ми. Моята сестра може да ме открие с магията си. Гретир се усмихна, но Гарвана позна по погледа му, отправен към Мунин, че е огрижен. Тя е добра жена, каза на Гретир. И с нея ще благоденствате. Вдигна ръка да даде знак на 40-те бойци, които бе избрал да тръгнат с него. Те побързаха да вземат щитовете си, за да се отдалечат по-скоро от усъкътеното и опърпано същество, което седеше до огъня в гората и им предаваше послания от техните богове. Последваха Гарвана в нощта. Гарвани! Отначало младежът реши да убие Гарвана, който се промъкна през димоотвода. Варивото от Гарван едва се понасеше, ала толкова рядко слагаха мръвка в уста, че се задоволяваха с каквото и да е месо. Но птицата беше толкова смешна, когато се намести върху рамото на спящия господар. После подскочи на главата му, и младият селянин се зачуди дали пък няма да се изцвъка на косата му, а може би се надяваше на това. Не, че желаеше злото на господаря, напротив, почиташе го, но го развеселяваха тъкмо такива случки. После изпърхаха криле и той усети остро обождане по бузата. Друг гарван отлетя към дима от вода. Пипна бузата си и близна пръстите си. Кръв. Противната твар го бе клъвнала или отраскала с ногти. Не каза нищо, само гледаше кръвта. А птицата върху рамото на младия господар го зяпаше с очи, като лъскави въгленчета. Нямаше желание да помръдне, макар че вътре беше задушно от лещата жарава в огнището. Гарванът не откъсваше поглед от него. Дали му се привиждаше или птицата наистина задаваше безмълвен въпрос с наклонената си в страни глава, все едно го преценяваше. Пак опипа бузата си. Раната беше твърде болезнена, по-скоро като ожилване от пчела. Ударите на сърцето му се ускориха. Не мислеше ясно, сякаш нещо пълзеше в главата му, сякаш искаше едновременно да стане, да седне, да бъде неподвижен и да тича. Чуваше дразнещо шумното дишане на младия господар. Ако ще този човек да бе убил вражеския крал, защо трябваше да сумти? И да пъшка така? А дали наистина бе убил краля? Мъмчето знаеше, че благородниците все лъжат, колкото и изтънчени да са обноските им. Жегата ставаше непоносима. Той смъкна ризата си и остана полугол. Обливаше се в пот. Бълката в бузата плъзваше и сковаваше в дясната половина на тялото му. Гарванът се взираше в него. Селянинат разпери ръце. Какъв отговор чакаш от мен? Усети се, че говори на птицата. Засмя се на глупостта си, но гарванът го гледаше неотлъчно. Младежът трепереше колкото и да му беше горещо. Кикотенето секна и започна да напира друго чувство. Гняв. Разбира се, знаеше какво си е наумил този благородник. Да насили сестра му, да им отнеме реколтата. И да убие всеки, който му се изпречи. Тък му такива неща вършат високопоставените, всеизвестно е. А благородникът не спеше, само дебнеше като лисугър, докато всички се унесат дълбоко. И тогава щеше да се надигне, за да върши злините си. Благородниците вземат по право каквото им се полага, но простолюдието очаква срещу това за крила. А те какво направиха? Оставиха северняците да нахлуят да разграбят Неустрия и да обсъдят Париж. А ако някой обикновен човек не им даде дължимото, какво ще му се случи? Не можеше да търпи повече горещината в главата си. Нещо го хапеше и се гърчеше в него, ръфаше здравия му разум, разкъсваше мислите му. Блещукащите черни камъчета в главата на Гарвана не го изпускаха от погледа си. Момчето се изправи. Взе нож от лавицата до масата в чест на господаря бяха сготвили месо. Това острие беше добро, с него режеха лесно. Сведе поглед към пълничкия чужденец, който служеше на благородника. Първо не ли? Господарят се размърда. Не, по-добре боецът да е пръв. После ще се оправя със слугата, гарванът изграчи, когато младежът пристъпи напред и заби ножа в корема на Елис. Странни спътници. Жан се чудеше защо северняците склониха веднага да се отправят към планините. Не минаха през бивака, не се сбогуваха със саратниците си и той отсъди, че бързат. Софети имаше четирима мъже, всички тръгнаха припряно на север, за да се срещнат с други шестима. Намериха се в края на гората, където Гарвана се бе опитал да покори с магия Жан. Виждаха бивака в подножието на склона. Жан забеляза, че долу се струпват хора, мънички, но добре различаващи се фигурки под голямата луна. Шестимата бяха довели четири мулета и боен кон, но нямаха много припаси. Животните носеха товар от ризници, копия, брадви, два лъка, навити постели и почти нищо друго. Явно и тези бойци не бяха искали да се бавят. Неволно се вторачваше в тях с изцелените си очи, Вторачваше се във всичко наоколо. Въпреки облаците, луната се виждаше и открояваше със сребро краищата им. Дали и в рая има толкова прекрасна светлина? Тези мъже се различаваха от другите викинги в гората. Пороси по-високи, а и почти всички бяха много яки. Колкото и дебел да изглеждаше Офети, силата му личеше. Сван също беше великан. Спишна пишна червеникава брада, грееща като излъска на мед на странната светлина. Носеше огромна брадва. Фастар, онзи с нарисуван чук на щита, беше строен и наглед пъргав мъж с меч на колана. Имаше голям и грозен белек на бузата си, очевидно от връх на стрела или копие. Астарт беше най-младият от тях, имаше рядка брада. Сквернословията на Егил го отличаваха дори сред тези обръгнали на битки войни. Към останалите от 11-те мъже все още никой не е се бе обърнал по име и изповедникът не смяташе за нужно да ги подпитва, как се казват. Един беше видимо по-стар от другите, с посивяла коса и липсващи два пръста на дясната ръка. Друг пък имаше два меча, макар че дрехите му бяха бедняшки сега обсъждаха дали да облекат доспехите си. Офети сложи край на спора. Колкото по-скоро се махнем от тук, толкова по-добре. Нямаме време за това. Знаеш ли пътя? Попита фастар изповедника. Знам на къде трябва да тръгнем на юго-исток по търговския път към Ломбардия. Офети кимна. Заведи ни там, постарай се да вземем златото и повече няма да чуеш за нас. Кълна се в доблеста на тир, че няма да пострадаш. Но ако ми предадеш, ще убивам по един монах всеки ден, докато трае гневът ми, а той не се оталожва лесно. Иска ми ти да се закълнеш в своя Бог, че ще се държиш с нас честно, както ние с тебе. Няма да си имаш неприятности с нас, ако ние си нямаме неприятности с тебе. Ще се закълнеш ли? Жан огледа бойците. Те имаха власт над него, така че почти нямаше избор. Трябваше да отиде в Сен Морис и те изглеждаха подходящи да му помогнат по пътя. Колко пари би получил за костите на монаха? Нищо. А значи щеше да се освободи от клетвата си в мига, когато каже на берсерките, че няма да им бъде платено за тяхната плячка. И тогава монасите биха могли да ги убият. Такъв ли завършек би го удовлетворил? Повечето свещенослужители биха одобрили това. Той обаче не се съмняваше, че е най-добре да приобщи тези мъже към Христовата вяра. Зарече се да опита. Имате думата ми, каза им Жан. Ще ви служа в това начинание. Добре, отвърна Офети. Отиде при едно муле и извади сандали от дисагите. Пътят е дълъг и ще имаш нужда от обувки. Не си мисли, че е благодеяние. Не искам нито да ни бавиш заради рани по ходилата, нито да тежиш на някое муле. Накъде ще се отправим от тук? Има брод на реката под този хълм. Жан непохватно върза сандалите на краката си. Не беше свикнал нищо да прави сам. Побързай! Подкани го в Астар. Владетелят Роло скоро ще ни покаже благодарността си за стореното от офети са сина му. Къде е този брод? Жан протегна ръка в посоката, която детските спомени му подсказаха, но северняците се бяха загледали към подножието на хълма. И той се обърна да види, какво става. Там се събираха бойци. Колко ли бяха? Поне 40. Идваха и други от бивака, някой на коне. Офети свираме не. Той беше зрял мъж и ме предизвика. След като ти го цапардоса и му изби няколко зъба. Преди това той отрече моето мъжество. Законът е недвусмислен. Можех да го убия тутък си, но бях готов да се задоволя само с щупения му нос. Той пожела да стигнем до края. Онези долу стават все повече, обади се Холмгир. Можем да останем и да се бием, подхвърля Старт. Фастар завъртя глава. За да успеят малци срещу мнозина, трябва да накарат враговете си да побягнат. Но те са хора на Роло и ще са озлобени. Няма как да убием достатъчно от тях, за да ги оплашим. Защо не се търкулнеш по хълма, за да ги премажеш? Тлъсто копеле такова, промърмори Егил. Що ми искаш? Ухили се Офети. Тък му ще се разкърша, докато се катеря обратно към вас. С тях е Хридкар, един от верните на Роло предводители на отряди. Посочи старт. На един пир го чух да разправя, че не разбирал и думичка от песента на Скалда. Мисля си, че ако някой не разбира поезията, трябва да е ложбоец. боец. Вярно си е. Съгласи се Офети. Веднъж го чух да разказва за победа в битка. И куче щеше да скалъпи посвестни стихове. Духът на Один го няма у него. Защо да го има и у неговите войни? Прекалено много са, настоя Фастар. Да тръгваме. Ако навлезем в горите на юг, ще се измъкнем. Да вървим към Брода. А после? Кораб ли ще откраднем? Ей, монахо, ще стигнем ли по реката до онзи манастир? Не чак до манастира. Трябва да продължим по стария римски път, трансверселе, да минем по край Сон на юг и накрая по река Рона до самия манастир. Жан бе чул всичко това от поклонници. През прохода, в който бе разположен манастирът Сен-Морис, се стигаше най-бързо и до Ломбардия, Торино и накрая до Рим. Да вървим, реши Офети. По реките ще гъмжи от съгледвачи, които причакват северняци. Хайде, да тръгваме! Не бива хората на Роло да ни сгащат, докато прекосяваме реката. Водата се е надигнала, ще ни бъде доста трудно и без онези мръсници да ни налетят. Хвана поводите на мулето и тръгна припряно надолу по другия склон на хълма. Жан се озърна. При пешаците в края на бивака се струпваха и конници. Знаеше, че конете лесно биха догонили него и берсерките. Но това не го оплаши кой знае колко. Гризеше го друго безпокойство. Не можеше да забрави онзи вкус на човешка плът в устата си. Хем се гносеше, хем се чувстваше странно въодушевен, сякаш част от него се наслаждаваше на отвратителното огощение. Освен това, откри си изненада и ужас, че очаква с нетърпение неизбежната схватка. Остата му се пълнеше със слюнка, усещаше ръцете и краката си леки и пъргави. Тръгна след войните през гората и се помоли, ако убие, поне да въздаде справедливост с това и да не се радва на стореното. Църквата внушаваше недвусмислено, че да убиваш езичници е добро дело – но не бива да се опияняваш от клането. Всичко беше толкова необикновено. Налагаше му се да свиква с безброй промени. Не се съмняваше, че е благословен. Бог бе свел взора си към него в мъките му и го бе избавил от оковите на болестта. Каквото и да предстоеше, щеше да е проявление на Божията воля. От него се искаше само да се моли, да приема каквото се случи и да постъпва, както Бог би желал. Жан забелязваше, че силата му нараства. Северняците потичваха, но бързият им ход изобщо не го затрудни. Стигнаха до края на гората и дългото спускане към брода се откри пред погледите им. Викингите се втурнаха към реката, Жан не изоставаше. Преливаше от жизненост и се срамуваше от радостта си при спомена какво бе натикано в устата му преди по-малко от денонощие. Някой го хвана за ръката, дебелакът се задъхваше до него не припирай толкова. Да не искаш да изостанем. Жан се опомни и забави ход, макар че не му се искаше. Охотно би хукнал напред, за да отприщи кипящата в него енергия. От страх. Елис се сепна от мушкането в ребрата и видя полуголия мъж надвесен над нея. Той се обливаше в пот, очите му се въртяха лодешки. Тя понечи да стане, но той я е изрита в краката и заби ножа между плешките. Й. Острието пак се натъкна на ризницата под дрехите и този път се щупи. Ударът обаче беше силен и Елис се просна по лице върху настланата тръстика. Всички наскачаха настана шумна бъркотия. Младежът не изглеждаше обесърчен, че остана без оръжие и просто си седна на пода. Елис се изправи и я прониза непоносима болка струваше и се, че ребрата са щупени и отпред, и отзад, но ризницата по нея спаси. Наведе се да вземе меча, само че го стори непохватно. Младият мъж вдигна поглед към нея, все едно я виждаше за пръв път. Скочи, блъсна я и пак я събори. Пръстите му стиснаха гърлото и, но тя вече бе извадила меча на Зигфрид от ножницата. Зрението и се сви като в тунел, Главата й топтеше в ребрата и сякаш се разгаряха пламъци. Но тя заби острието в корема на младежа и натисна така, че гардът на дръжката опря в пъпа му. Причерняваше и пред очите, чуваше гласовете в къщата далечни и кънтящи. Пръстите около шията и не разхлабваха хватката си. Нещо тупна и тя успя да си поеме дъх. Търговецът стоеше над младежа, който се мъчеше да стане, но дръжката на меча опря в пода и той изкръщя страховито. Дърпаше дръжката, опитваше да се изправи. Единият му крак обаче потръпваше и не го държеше. Остана прав само за миг, после се свлече на колене. И треперещите му ръце още теглиха дръжката на меча, която не помръдваше. Елис се приви на пода задъхана кашляше и се задаваше. Още не знаеше дали не е била прободена, толкова я е боляха ребрата. Благороднико, ще умреш заради стореното. Бащата на момчето направи крачка към нея, стиснал брадва, но леши му се изпречи. Той също бе докопал брадва и беше готов да замахне. Разгневена тълпа от двайсети на души се струпа около тях. Едрата жена на Стопанина се наведе с плач на сина си. Никой нищо няма да прави, отсече търговецът, докато не проумеем какво се случи. По-добре се погрижете за момчето, вместо да си търсите белята. Господарят видя сметката на Зигфрид, ще се разправи из и с вас. Селянинат се вторачи Фелис, явно се питаше какъв шанс има срещу младия благородник и накрая се отказа. Отиде при жена си, която опря главата на момчето в скута си. Синът им още седеше – вперил изцъклените си очи в нищото. «Какво стана?» – попита го кротко майката. В главата ми пропълзя нещо като змия. Видях как благородникът дебнеше, за да ни нападне. Гарванът го издаде. Птицата ме клъвна и аз пошторях. Това е магия! Натърти леши. На момчето е било направено заклинание. Гарвана е прочут некромант нечестив жрец на викингските нашественици. Ето го пратени към му. Онази птица е подтикнала си нави към зло. Гарванът още беше пред входа на къщата и сякаш разбра, че говорят за него. Тутък си изпърха в нощта. Нападна ме, докато спях. Елис избутваше на сила думите от гърлото си. Ако наистина съм ви дебнал, щях първо аз да го посека с меча, нямаше да ме намушка. Вижте, щупи си ножа в ризницата ми. Стопанинът погледна касапския нож, пречупен при дръжката. Махайте се! Вървете си от тук! Не сте добре дошли, щом водите и дяволи на прага ми. Махайте се! Елис се надигна и закоцука към вратата, всички бяха впили погледи в нея. Леши обаче не я последва. А ти какво чакаш, чужденецо? Върви си! Сопна се селенинът. Леши и пристъпи напред. Опасявам се, че не мога да ви оставя меча на моя господар. Оръжието е прекалено скъпо. Струва колкото три стопанства като твоето. Няма да го вземеш, защото ще те убия. Нека го вземе, татко. Обади се немощно младежът. Не мога да го търпя повече в себе си. Леши и се вторачи в очите на стопанина, който след миг се взря в сина си целуна го по челото, майката стискаше ръката на момчето. Леши и хвана внимателно дръжката, опря крак в гърдите на младежа и дръпна рязко. Раненият изквича и притихна. Търговецът стоеше пред него с укървавения меч в ръка. Съжалявам. Помолете графа да ви обещети. Кажете му, че онзи, когато смята за изгубен, е направил това. Помолете го заради госпожа Елис. Махни се. Леши и излезе от къщата и отиде при Елис. Тя лежеше в кълта и мръсотията до един от паянтовите обори. Е, госпожо, подхвана търговецът тихо. Сега имаме дрехите на гърбовете си, оръжията, два коня и муле. Преследват ви заклинатели, които вече показаха уменията си. Няма ли най-сетне да ми се доверите? тя мълчеше. «Ще ми повярвате ли най-сетне?» – опорстваше той. «Подгониха ви магиосници. Трябва да отидете в Ладога при Хелги. Той е велик магиосник и ще ви отърве от тези зли твари. Обгърна я с ръце, за да я вдигне и долови, че наблизо има още някой. Човекът вълк. Чахлик. Ладога. Промърмори Синдре трябва да я заведеш в ладога. Ще ти помагам, докато тази стрела ме остави да живея. Елис го гледаше от кълта. Струваше и се, че умът и е изтикан от познатите пътеки. Мислеше за конете при реката, за убития от нея Зигфрид. Потрепери. Как да си обясни това? Навсякъде около нея и в самата нея, като че имаше свръхестествени сили. Изправи се, не беше в състояние да язди, но беше видяла изражението на младото селенче, дори бе разпознала какво се бе вселило у него, той имаше дъх на киселина. Нещо различно от човешкото, нещо отровно се бе извивало и съскало в него. Не се съмняваше в правотата на Леши, нападнаха я с магия и нямаше да е за последен път. Взираше се в двамата мъже дали някой от тях щеше да я награби нощем, с обезумели очи и пламнало от поход тяло. Не и се мислеше и за този риск. Искаше да избяга от онова, което я преследваше и да се отърве от странните преживелици. Досещаше се, че човекът вълк се стреми да направи добро, без странен и чудат, но не и враждебен. Погледнеше ли го, виждаше огромен простор, долини, реки и гори, чувстваше купнеж, но и непоколебимост. Знаеше, че той няма да я предаде. Да се отдалечим от това място, настоя Леши. Не се знае какво ще стане, ако селените изведнъж решат да ни отмъстят за смъртта на сродника си. Елис го остави да я качи върху седлото на коня, не можеше сама да яхне животното заради болките. Човекът вълк въседна другия кон, търговецът поведе мулето. Излязоха от селото и тръгнаха на север, водени от полярната звезда. Елис не можеше да реши какво да направи. Опълчилите се срещу нея сили изглеждаха непреодолими. Искаше да отиде в Мелюн, но се питаше дали така не би улеснила враговете си. Наоколо ще има предостатъчно хора, които те биха могли да омагиосат. Напредваха бавно през скалните ниви. Накрая стигнаха до общите ливади и гората на селото. Так му излязоха на поляна и Ели чу зад себе си далечни писъци на ужас и болка. Озърна се. Не мисли за това, каза и Синдре, който доближи коня си до нейния. Личеше, че не е свикнал да язди, и имаше късмет, че му се падна добре обучен скупен кон. Подрусваше се на седлото. Елис се питаше дали е заради раната, или подобно на повечето северняци тъй и не се е научил да язди правилно. Трябва да бързаме, добави той. Но какво става? Избълва Елис. Гарвана е труден за убиване, но сега не знае на къде сме тръгнали. И селените не знаят. Ако се доберем до река, у аз можем да се качим на кораб или да вземем лодка до тогава не бива да спим. Всички селяни ли ще убие, ще остави неколци на живи, за да ги разпита, но накрая ще убие и тях. Няма да рискувате да се оплачат на господаря си и цял отряд да препусне да го търси. Той май може да се справи с всеки боец. Може и така да е. Ами ако твоите сродници ни намерят. Той си е наумил да те убие и не иска нищо да го бави. Ако твоите хора те спасят, ще стане по-трудно за него. Значи трябва да отида при своите хора. Само ще отсрочиш смъртта си. Когато те нападна първия път, ти беше сред своите, нали? Хелги е единствената ти надежда. Но защо тази твар иска да ме убие? Не спирай. Нямаме време за приказки. Защо иска да ме убие? Имам право да знам. Човекът вълк преглътна и протегна ръка да докосне нежно косата й, но се поколеба. «Страхува се от тебе? Да не се помайваме повече тук! Никъде няма да отидем, докато не ми кажеш истината! Защо ме преследват? Защо ме измъчват така? Как е възможно същество като него да се страхува от мен?» Синдри се загледа в нея. Подпираше се прегърбен на рога на седлото. Защото още нещо те следва. Винаги е било така и винаги ще бъде. Какво ме следва? Сънувала ли си, вълк? Елис кимна. Как си научил? И аз го сънувам. А казва ли ти, че те обича? Той мълчеше, но Елис виждаше страха в очите му. Внезапно и се стори много стар, или по-скоро, че е живял твърде дълго. Тя си каза, че е пропътувал дълъг път, за да стигне до нея, и то не само като разстояние. Пак го погледна и почувства как се сменят сезоните дъжд, слънце и пак дъжд. Долови обаче и още нещо. Краят на живота му наближаваше, но нямаше да го убие стрелата в тялото му, нито пък гарвана. Смъртта щеше да го връхлети бързо и изневиделица. Като дете тя се хранеше в кухнята в лош. Не я канеха на главната маса, защото беше момиче, но пък и тя не искаше да отива там. В голямата зала имаше желязна поставка, висока колкото човек. Навърха и палеха светилник в празничните дни. Ели се мразеше, без да знае защо. Чувстваше я като зло присъствие, голяма неустойчива вещ, таяща опасност. Неният братовчет Годалберт току-що бе проходил, когато пиян благородник събори поставката и тя уби детето на място. Граф Алберт заповяда да я изнесат навън. Някой напълни с пръст светилника и засади цветя в него. През цялото и детство тази поставка стърчеше в градината и от кошницата горе провисваха цветя, сякаш смъртта се бе окичила победоносно бедоносно звенец. Сега Елис се взираше в Синдре и долавеше, че нещо като поставката, като злото, на което тя лъхаше, е готово да се стовари върху него. Какво ще стане с мен? Попита Елис. Ще отидеш при Хелги и ще се спасиш. Елис усети неувереност в гласа му. Ще ме убие ли Гарвана? Ще се опита. Не мога да предскажа. Никой не може. Няма полза да знаеш повече, докато не отидеш при Хелги. Обещавам, че той ще ти обясни всичко по-добре от мен. И правиш всичко това заради обичта към своя княз, така ли? Моля. Каза, че го правиш от любов. Човекът вълк впи поглед в очите й. Пак изглеждаше твърде стар, но този път и Елис почувства същото. Върна се мислено в детството си. А и преди това. Усещаше тежест на ръцете си, усещаше как пада и как някакъв ужас я дебне в гръб, но не можеше да се отърве от него. Синдри се присви и притисна ръка към хълбука си. Трябва да побързаме. Не мога да се бия с Гарвана, ако ни намери. Ако той се бои от мен, не е ли по-добре да го почакаме? Гарвана проявява страха си, като се че с меча и изтезава, Отвърна човекът вълк. Той не се крие от чудовищата в сънищата си, а ги кълца на парчета. Може ли вече да се размърдаме? Прекъсна ги леши. Ще намерим реката. Течението е прекалено силно да се качим на лодка, но ако намерим брод, ще продължим направо на север и ще се откъснем от потерята. Елис гледаше Синдре, но виждаше себе си, застанала високо на ръба в студен простор носеше нещо. Тялото на мъж не разпознаваше лицето му. Дали беше човекът вълк? Приличаше на него, но не беше сигурна. Не знаеше как да тълкува видението, нито дали мислите и са проникнали в миналото или в бъдещето. Може би виждаше нещо, което нито се е случвало, нито ще се случи. Но той подсказваше, че някак е свързана с този мъж, не само чрез стремежа му да я спаси, или чрез този разговор. Само че погледнеше ли го не изпитваше нищо подобно на обич. Друга дума се натрапваше в ума и Далти. Нямаше смисъл за нея, не можеше да я преведе, но с нея нахлуваше поток от образи и усещания. Войн с бяла коса, мярнал се от мрака и пак потънал в него като риба вир, скръбни вопли тялото и наранено, и измъчено, миризма. Тежък дъх на звяр някъде до нея, който я е върна към думата и съвсем ясното значение. Дал ти. Смърт. Тък му смърт виждаше в Синдре, а не любов. И все пак беше по-добре да умре за нея, а не като нейн враг. Човекът вълк се опитваше да я закриля и тя се подаде на инстинктивното си доверие към него отметна глава да погледне полярната звезда. После отправи взор на изток към съзвездието Касиопея. В мислите и то беше като символа, призоваващ конете, представи си звездите, като вдигнал се на задните си крака жребец, сочещ пътя. Вече знаеше, че съдбата я води при Хелги и неговата магия в земите на Рус. «Заведете ме на изток», каза тя и стисна с колене тялото на коня си, за да го подкара напред. Втора част – Времето на вълка Жертвата на Хелги Години преди Елис да тръгне на път, за да търси помощта на Хелги, детето бе занесено на върха на товарната кула до реката, най-високата постройка в Ладога, почти колкото пет човешки ръста. Наложи се да махат трупи от покрива, за да я промъкнат през процепа. Баща я сложи да легне там. Хага не по-близо до върха. Докато говореше, Лечителят подрънкваше с монетите в кисията си, целият беше накичен самолети и талисмани. Княз Хелги го погледна и премести детето до най-високата точка от покрива. При върха изцелението е най-сигурно. Увери го лечителят. Там се събират охлаждащите потоци на небето. Няма да се изцели, ако падне от тук и умре, възрази Хелги. Аз ще седя до нея и ще се погрижа да не й се случи нищо лошо. Да, ще го направиш, натърти князът. Докосна челото на момичето. Тя сякаш се вареше в собствената си пот. Хелги се прокле. Няма полза да обичаш прекалено силно децата си, особено момичетата. Сред многото тревоги, които се струпваха на главата му, момиченцето беше една от малкото му отехи. Тя беше смела и забавна, дори дръзваше да се присмива на строгостта му. Хелги би съсякал воин за такива постъпки, но на нейните се разсмиваше и забравеше мъчителните сънища, кошмарите, които го събуждаха бълнуващ посред нощ. В страшните си сънища той винаги се връщаше при онзи извор, при виденията за собствената си смърт, при тъпчещите копита, за това се будеше с крясък. А щом се унасяше отново, ставаше още по-зле, Виждаше боец на осмокрак, Кон. Один идваше на земята, за да води войските на Ингвар. Всеки знаеше, че Богът е коварен, и въпреки това Хелги се чувстваше измамен. Принесе толкова жертви, дари му толкова роби и добитък, а и злато. Но знаменията бяха недвусмислени. Над него надвисваше божествена заплаха. Затова разпрати хора и земите си да търсят подивели знахарки и свети мъже, жреци и вещици, за да чуе от тях, че прорицанието не е вярно. Мистиците се събираха в ладога като тълпа в пазарен ден, хвърляха кости, рисуваха руни, потяха се и гладуваха, за да пророкуват. Дойдоха толкова много, че заслужиха на Хелги прякорите магиосника и пророка. Но всички тези трололюбци не му казаха нищо, само го уверяваха, че ще се прослави като велик крал и из с всички известни владения по земята. Той не им вярваше и разбираше, че просто се опитват да му угодят. Само една планинка надраска някакви очертания в прахоляка на пода. Това е съдбата ти, каза му тя. Хелги видя силует на кон. Ще бъда убит от своя кон ли? Той се озърна наляво и надясно. Залата беше празна, дружината чакаше отвън. За да не чуят двойните нещо, което да ги смути, а чрез тях и всички Негови поданици. Може ли този кон да е символ? Да означава нещо друго? Възможно ли е единствено някой Бог да може да ме убие? Или пък да е знак за голяма сполука? Всяко нещо може да означава всичко друго. Отвърна му жената от пущинака и протегна ръка да получи златото си. Тогава се разнесе шумолене изпод скамейка до странична стена и той се обърна да види какво става. Неговото момиченце свава подаде глава от ценките. И Хел ги прихна, що мя зърна. Момиче, нали знаеш, че би трябвало да те набия, защото подслушваш? Тя само се засмя и дойде при него. Искам ябълка. Тази жена не е селенка, а е вещица. Трулолюбка да я накарам ли да те изяде. Може пък аз да я изям, изрепчи се Слава. Моето момиче, подхвърли той на жената от пощинака, е дръско като момче и десетократно по-нахално. Но вещицата си бе взела златото и вече вървеше към изхода, като остави Хелги да умува какво ще му отнеме Один, за да го даде на Ингвар. Хелги се опитваше да направи момчето слабак, но привържениците на Ингвар си оставаха силни – а и в дружината верните му сродници бяха почти колкото и на княза. Чичовците му бяха корави и лукави, бдяха за всякакви признаци на заговор и този път оставаше препречен за Хелги. Трябваше да се придържа към първоначалния си замисъл, да завладее юга и да остави момчето да затъне в грешките си. Още си беше зависим от кроежите на един бог и нищо не можеше да направи. И тогава през януари пристигна пътникът, който се бе преборил със страшна виелица. Носеше само дрипи и вълча кожа и стражите го помислиха за просяк, но се стъписаха, че някой е дошъл в такава буря. Пуснаха го в града от изумление и състрадание. Той застана да се сгрее до един от огньовете, които бяха запалили зад караулното. Боес дойде да съобщи на Хелги, защото беше нечувано пътник да върви пеша в този сезон. Никой не би могъл да оцелее в такава стихия. Хелги остави дружината да си пие в залата. Твърде лош ден щеше да е онзи, в който князът на целия изток би имал нужда от телохранители, за да говори с премръзнал бродещ просек. Без друго го налегна скуката от самохвалствата на войните и от пиянските игри. Всяка грешка в сложния ритъм на пляскането с ръце означаваше, че някой трябва да пие до дъно. Хелги бе играл толкова пъти, че нямаше как да сбърка и понякога нарочно нарушаваше ритъма, за да си накваси гърлото. Затова отиде сам. Закриваше лицето си с на металото и крачеше почти насляпо в бурята. Мъжът си стоеше до огъня, Гърбът му бе побелял от виелицата, затова приличаше на ледена фигура, овенчана с штръкнала червена коса. Хелги сгълча стража, че гостоприемството му не го бива и заръча да донесе нещо за хапване. Пътникът се усмихна. При тази усмивка виелицата секна и вятърът притихна. Хелги вдигна глава. Тък му се бе свечерило и тъмното небе, муравееше смразено. Звездите бяха като ледени къщета. Тънката луна бе готова да падне като висулка. Штом спря воят на бурята върху града, се спусна особената тишина на дълбоките преспи и усещането за пълна неподвижност. Хелги се почувства много странно. «Познавам те», – промълви той. «И аз те познавам, мой пламтящи княже, чието желание разтопиха бурята». Какво знаеш за моите желания? Единственото, което си струва да знам за тях. И то е, че никога няма да се сбъднат. Хелги усети как кръвта сякаш се стече към коленете му, макар че запази самообладание. Хрумна му да посече този мъж за наглоста, но беше необичайно уязвим пред него. Странната промяна на времето го обърка, но имаше и още нещо. Този бродник, по когото светлината на огъня пълзеше подобно на безброй змичета, бе дошъл полугол през виелица, която можеше да убие и движещ се кон по тездача му. «Значи трябва да ги направя още по-големи», каза Хелги. «Тогава и да не се сбъднат до край, пак ще ми е достатъчно». Пътникът се ухили. Усмивка на пра стар глад. Вълчи глад, рече си князът. Ти знаеш какво ще те убие. Моят кон. Доволен съм, че е така. Това означава, че съм безсмъртен, защото княз Хелги не притежава коне. Вземам назаем, за да яздя. Ама, че съдба да бъдеш господар само на взет назаем кон, а земите ти да бъдат отнети от ръката на мъртъв Бог. Искаш ли да го видиш? Покажи ми го. Мъжът махна с ръка и снегът в двора на караулното се надигна в мънички вихрушки, които накрая показаха сцена от сагите. Страховитият еднок, повелител Один, с разкривено в рев лице, бе яхнал огромния осмокрак кон слепнир и мушкаше с копия ужасяващ вълк, който дереше и хапеше щита му. Сражението отекваше със тържена изграда, и Хелги се чудеше защо никой от дружината не излезе да провери какъв е този шум. Копието се забива вълка, и той нададе вцепеняващ жален вой, но продължи да напада неспирно. Щитът на ездача се щупи, и предните лапи на звяра раздраха хълбука на коня, а зъбите штракаха пред гърлото на мъжа. Тялото на вълка се мяташе штуро в спирала, докато чудовищният кон цвилеше и подскачаше, за да го отърси от себе си. Ала звярат не го пускаше. След миг снежните призраци се разсипаха по двора и нощта отново стана тиха. Хелги пристъпи към мястото, където се бяха били. На снега имаше само усукано въже. Той позна тройния възел на один, взе въжето и го занесе на просека. Стори му се, че така трябва да направи. Последния път, когато той умря, се случи ето това. Каза пътникът. Извади незнайно откъде дълъг нож и че връзто сряза въжето на три парчета. Сега той е в света, разделен на части. Даде парчетата на Хелги. Ако си върне целостта и ти и всички човешки армии ще бъдете пометени както никога досега. Той ще разпали пожар от бреговете на сините хора, чак до Туле, от зелените хълмове на Албион чак до пясъците на серк. Не разбирам, промърмори Хелги. Той присъства в света като трима наведнъж. Но ако отново стане един, ти и останалите владетели ще бягате от него като мишки от запалена нива. Само любимецът му ще остане. Ингвар ще тържествува. Ингвар ще властва. Думите на мъжа сякаш съскаха и пръщяха в ума на Хелги, досущ като жигосващо желязо по гърба на добиче. И как ще стане един, както прави всичко, чрез смъртта? трима живеят с в себе си. Отломки от Бога. Накрая ще остане. Само един и твоята участ ще се стовари върху тебе, за да те помете от света. Кои са те? Какво трябва да направя? Онези, които пият от мимир, плащат за това. Один даде око за мъдрост, светлият Бог хе им дал, даде ухо. Какво даде ти? Своето спокойствие. То не стига. Още се иска от тебе. Какво? Дете. Кое е дете? Онова, което седи до тебе в голямата зала. И за какво се иска то? За смърт. Хелги усети приятната тръпка на очакването. Нима Богът наистина искаше Ингвар. И ако направя това, показаният ми от тебе Бог няма да дойде. Твоят дълг към извора ще бъде изплатен. Името ти ще отеква през идните епохи като най-могъщия хаган на земята ще имаш ясен взор. Пътят напред ще се открие пред теб. Хелги се усмихна. Ти си Бог. Досещаше се. Въздухът около пътника притъпяваше сетивата на княза, все едно се бе потопил във вода. Чувстваше се муден и крехък пред него. Бог съм. Какво е името ти? Имам много имена. Тук съм Велес, в Рим съм Луцифер за тебе съм Локи. Страхът спрядаха на Хелги като задушаващи пръсти. Князът с усилия се овладя. Ужасът избледня. Той бе привлякал вниманието на боговете. Значи беше важен, белязан за величие. Наричат те ковач на лъжи, подхвърли той. Богът се усмихна. Онези, които не слушат, ме наричат лъжец. Хората чуват каквото им се иска и когато ме проклинат, не е заради лъжите, а защото съм изрекал истината. Благодаря ти за топлината на огъня. Ще ти се отплатя, когато дойда да взема обещаното от тебе. Той се обърна и тръгна по снега. Хелги го гледаше как си отива и си мислеше колко са глупави боговете да поискат като жертва онова, което той се молеше да вземат. През нощта му се присъни жена от земите на Франките, руса и красива. Тя вървеше в градина до река. Коя си ти? Една от тримата. Ще ме познаеш по тези знаци. Тя протегна ръка към него. Над дланта и лежаха осем дървени плочки, всяка белязана с руна. Как се казваш? Елис, потомка на Робер Силния. Докато ти си жива, аз ще благоденствам. Хелги изпроводи пратеници при нейния брат в Париж, за да поиска ръката й. Тъй и не получи отговор. Обмисляше навек, но войската му не можеше да мръдне от Киев, отблъскваше неспирните нападения на печенегите. И тогава реши да я отвлече. Застанал на покрива до лечителя, Хелги се взираше в слава. Не се бе досетил, че Богът ще поиска нея. Онова дете, което седи до тебе в голямата зала. Ингвар седеше до него на всички събирания при всяко отсъждане, всеки спор между селени, който трябваше да реши, всяко искане на кръвнина, дори на всеки пир в чест на гостуващ владетел. Хелги се бе заклел да отгледа момчето, но ако съдбата го погубеше. Ако боговете го погубеха, щеше да се отърве от него, без да погази дадената дума. И щеше да назове сам наследника, който си избере. Князът изобщо не помисли за момичето. Та нали беше воин, как да му штукне, че тя е важна или може с нещо да привлече вниманието на някой бог. Дребосъче, което още не бе навършило 6 години. Как бе възможно Богът да поиска нея, що можеше да вземе момче на 13 години, готово за битки? Само че Богът познаваше слабостите му, и Хелги прозря най-сетне, че няма как да сключиш сделка с Бог, без да платиш с нещо ценно. Не можеш да се подсмиваш самодоволно зад гърба му. Зарея поглед от кулата. Градът бе разположен на издатина, врязваща се в широката река Волхов. По-нататък виждаше погребалните могили на най-близките му сънародници, а в далечината гората приличаше на зелено море. Сега копаеха, за да издигнат после могилата на Гилингр, негов побратим викинг, който се бе сражавал редом с Хелги, чак при Миклагард и на западните острови. До предишната могила в червеникавата пръст заеше дупка, където щяха да зидат погребалната камера. Хелги чу, че се натъкнали на някакво затруднение – но не разпита, погълнат от тревогата за дъщеря си. За нея нямаше да издигнат могила. Тя беше толкова жизнена и немирна. Не би понесъл да я заровят под земята. Щеше да си отиде с огън, подхождащ на пламенния и дух. Загледа се над реката и се почувства като птица, полетяла над водата, за да се спусне над Миклагард, да ограби съкровищата на византийския император, да продължи към халифата и да се върне с капоценностите на серк. Момичето изтена в треската си. Хелги се взря в нея и поклати глава. Позволи си да обича своята дъщеря. А мъжете, особено владетелите, не бива да обичат дъщерите си. Те не са нищо повече от разменна монета, с която бащите им си купуват злато, земя или мир. Но той обичаше заради неокрутимото й сърце. На свава и нейните сестри бе забранено да отиват при владетеля, без да ги придружава зряла жена, която да следи да се държат прилично. Момиченцето обаче не признаваше забрани. Идваше да го види, промъкваше се на срещите му с търговци, князе и военачалници в голямата зала. Въобразяваше си, че няма да я забележи, както пълзи под скамейките заедно с кучетата. Но Хелги я зърваше всеки път, докато помиряваше свъдливи селяни и това го лишаваше от суровата гримаса, с която би могъл да кресне на досадниците да му се разкарат от главата. Тя го разсмиваше и макар че заслужаваше да я напляска до посиняване, не и посягаше. Той и намигаше и подхвърляше ябълка. Не можеше да я изгони, и накрая тя просто седеше на пода от едната страна, а наследникът Ингвар беше от другата, докато князът си вършеше работата съзнаваше какво мислят поданиците му за това и не забравяше да предизвика някого от време на време, за да покаже, че макар да се държи меко с дъщеря си, войните не бива да очакват благодушие от него. Труповете вдъхват най-силно уважение. Неговият баща наби от рано в главата му това правило. И все пак беше доволен, когато някои от предводителите на отряди също започнаха да допускат дъщерите си на скамейките около масите за вечерните пиршества. Ерингунър седна до нея, докосна челото и повярва, че тя ще умре. Само веднъж преди това я бе назовал с пълното и име. За него тя винаги си беше или мишката заради навика и да изкача неочаквано, или свава. Но мишката беше твърде кротък прякор, не й подхождаше. Затова започна да я нарича само свава името на една от валкириите на Один. Ейрингунър. Нарече я така, когато влезе да я види след раждането и знаеше, че сега се сбогува с нея. Очите му се насълзиха и той се извърна, за да не го вижда лечителят. Заговори на момичето, вперил поглед в хоризонта. Виждаш ли какво направи? Не мога да сляза такъв при тях. Долу се събираха бойци. Едно беше да им показва, че е мекушав, като вземе дете на коленете си, съвсем друго бе да го гледат как се грижи за нея като слуга. Накрая Хелги се пребори със себе си и пак изви глава към лечителя. Ако тя умре, ще умреш и ти. Ще я изгоря в кораб, който ще я отнесе в отвъдното. И ти ще бъдеш на кораба. Това е чест за тебе, радвай се. Няма да умре, Хагане, не и на покрива с толкова амулети наблизо. Добре. Ако оживее, ще те оставя да си търсиш не толкова благородна смърт. Можеш да чукаш курви, докато умреш, за моя сметка. Щедър сте, Хагане. Поклони се, лечителят. Момичето се обърна полека настрана и той я хвана, за да не се хлъзне към ръба. Олфър? Какво каза тя? Не разбрах, Хагане. Хелги се наведе към дъщеря си. Тя изпъшка и повтори думата. Сигурно не казва нищо, хагане, обади се лечителят. Хората бълнуват какво ли не заради треската. Улфр. Хелги изгледа втренчено другия мъж. Какви ги дрънкаш? Тя каза съвсем ясно вълк. Какво означава това? Има какви ли не духове, които могат да се вселят в нея. Нищо чудно да е споходил вълчи духи. Лечителят мъкна под изгарящия, почти убийствено изпитателен поглед на Хелги. Знаеше, че князът е проницателен човек и го е разгадал. Знаеше обаче и, че е единствената надежда на Хелги. Князът редеше думите бавно и лечителят разбираше, че се опитва да обуздае прословутия си сприхав нрав. Грижи се, седе нахладно тук. Ако завали, прибери я вътре. Иначе внимавай да не падне. Да, хагане. Да, господарю. Хелги се взря още веднъж в дъщеря си. Тя беше мокра от пот, алени петна бяха избили по лицето, влажната и коса лепнеше. И се моли на нашите богове, добави князът, защото си мисля, че утре ще се отправиш към владенията им, като придружител на княгиня спасен за Христос. Надигналата се от дъждовете река изглеждаше като намачкан, оловен лист под луната. Въздухът се насищаше с ситни капчици и Жан знаеше, че може да се надява само на студена влажна нощ в подгизнали дрехи, ако успеят да се доберат до брода и да се измъкнат. Бързаха надолу по ската към водата покрай разрушени стопанства. Течението беше необичайно бързо. През тази пролет дъждовете бяха обилни и се проточиха. Но бродът би трябвало още да е проходим, каза си той. Все пак за пръв път в живота му се налагаше да мисли за такива неща. Повечето си години бе прекарал между стените на Сен-Жермен, без да пътува никъде. Викингите обаче не изглеждаха уверени, че изобщо ще стигнат до брода. Нагоре по склона се показаха конници. Жан преброи двайсетина. С тях имаше двойно повече пешаци. Преследвачите виждаха берсерките, предводителят посочи с си към тях и смуши коня си да тръгне надолу. «Ще успеем ли?» – попита Астърт. Младежът сякаш бе обзет от треска, колебаеше се между атака и бягство – пристъпяше то насам, то натам. Принудени сме, отговори му Офети. Хайде, вкарайте молетата във водата. Онези, които не водят животните, да се хванат за ръце. Тук реката е плитка, но е могъща. Ако прекусим, преди да ни настигнат, ще се скрием в гората от среща. Постарайте се да не ни сгащат, докато сме във водата. Мъжете нагазиха и задърпаха мулетата навътре. Не спазваха никакъв ред, просто напираха към другия бряг, отдалечен на 150 крачки. Жан нямаше избор, последва ги. Водата стигаше до бедрата му. Течението наистина беше силно. Той се улюля, щом навлезе в реката, но веднага стъпи устойчиво. Още се изумяваше от преобразяването си, а сега откриваше стъписън колко силен и непоклатим се чувстваше. Викингите не стъпваха така сигурно, залитаха, спираха, тътреха се и пак спираха. Във всеки миг се бореха да пазят равновесие. Конниците напредваха по хълма в неравен тръс. Всеизвестно беше, че викингите не са свикнали с конете. Все пак нямаше нужда да бързат. До реката им оставаха 400 крачки, но берсерките бяха изминали само 10 и вече се хващаха един за друг, за да продължат по-навътре. Жеан виждаше, че някои от ездачите носят лъкове. Отново заваля, и ако облаците закриеха луната, мракът би ги защитил. Само, че не я закриваха. Конниците бяха на 350 крачки от брега, берсерките едва на 15 в реката. Щяха да ги избият от първия до последния, а Жан се нуждаеше от тях, за да отиде в сен Морис. На астарт му хрумна да въседне мули и да язди до отсрещния бряг. Още трима направиха същото и се наместиха върху дисагите. Жан крачеше в буйната вода, седмината викинги се мъчеха подиремо. Няма смисъл. Кресна Офети. По-добре да ги пресрещнем и да се бием. Не извика Жан. Астарт бе накарал мулетата да влязат отново във водата, за да спаси саратниците си. Жан отиде при първия от седмината. Хвани се за ръката ми заповяда на Егил, който се вкопчи в него с проклятие на уста. И Жан започна да ги дърпа. Конниците бяха на 200 крачки, чуваха се подвиквания. Бягайте, страхливци! Щом не се биете, не сте мъже. Ела тук да ми го кажеш! изрева Офети, макар че трудно се задържаше прав. Жанно порстваше, все така силен и непоклатим. С негова помощ берсерките газеха по-бързо през реката. 50 крачки, 55. Конниците спряха на брега. 60 крачки, 70. Нещо се забива в водата. Стрела. А старт доведе молетата при приятелите си и берсерките се хвърлиха към тях. Трима ги яхнаха, други трима се хванаха за дисагите. Само Офети нямаше повече сили. Олюляваше се като пиян, който се мъчи да си спомни пътя до дома. Долетяха още стрели. Три коня нагазиха в реката и доближаваха бавно. Офети плесна мудно, безпомощно размахал ръце. Успя обаче да се извърти и да впие пръсти в дъното с лице срещу течението. Този път профучаха стрели от към отсрещния бряг. Берсерките стреляха по конниците. Жан прецени, че времето би му стигнало да завлече Офети на не повече от десетина крачки. Затова се обърна към тримата ездачи. Конете им вдигаха високо крака и стъпваха предпазливо. Положението ставаше нелепо. Сега берсерките се опитваха да вкарат за пореден път мулетата в реката и да се върнат за битка. Но животните се бяха наситили на борбата с могъщото течение и се и натяха. Само един на име Вани джапаше навътре, обаче нямаше да стигне на време тримата имаха копия. Жан не знаеше какво да стори. Помогна на Офети да се изправи и едрият берсерк извади меча си, но как ли щеше да се бие, щом не можеше да стъпи устойчиво. Жан протегна ръка да вземе оръжието. Офети не пускаше дръжката. Моля те, каза му Жан, не можеш да се сражаваш, без да разчиташ на краката си. Викингът кимна и му даде меча. Монахът тръгна към преследвачите. Те не бяха свикнали да се бият на коне, но нямаха друг избор. Слезеха ли, щяха да изпаднат в положението на офети. Конниците нападнаха с копия, офети и монаха. Жан се постара да стане основната им цел, като се нахвърли срещу тях, размахал меча. Копия го отраска по гърдите, но той беше пъргав и стовари острието си върху крака на противника. Мъжът изкрещя, конят му се подплаши, заклатушка се настрани и го хвърли във водата, където мъжът тутък си изчезна в мрака. Офети пък успя да се вкопчи в дръжката на копия и дръпна яростно. Но и противникът му не беше глупак. Пусна веднага копието, Офети загуби равновесие и пак плесна в реката. Жан запрати с все сила меча към отсрещния бряг и се гмурна в дълбокото след викинга. Изведнъж останалите двама конници се озоваха сами насред брода. Пет стрели профучаха над водата. Жан чуваше приглушени писъци на хора и животни, докато загребваше в черната вода. Още щом се гмурна, съжали, че го направи. Мъжът, когато искаше да спаси, беше езичник и враг на неговия народ. Дори не знаеше ще може ли да плува към него. Оказа се, че пори ледената вода без усилия. Нещо се мярна малко по-нататък. Голямата руса глава изплува на повърхността. Жан нямаше време да размишлява колко е странно, доскоро беше толкова сакат, че не можеше да върши и най-простичките неща без чужда помощ, а сега плуваше стремително в ледената река, за да спаси мъж, хвален като герой, дори от крал Зигфрид. Офети нямаше за какво да се хване, за да не бъде отнесен обратно към Париж и бивака на северняците, но в момента това не беше най-голямата опасност за него. Можеше да измръзне твърде скоро. Жан обаче стигна бързо до него и го сграбчи. Няма да стане, изломоти Офети. Само ще те завлека с мен на дъното. Пусни ме! Жан не отговори, а загреба с крака към брега. Надделя над течението и не след дълго извлече офети от реката. Огромният северняк лежеше и плюеше вода на студената трева. Жан различаваше хората на роло на другия бряг, те само се блещеха в тъмнината, а останалите берсерки вече се отдалечаваха от реката. «Твоите приятели тръгнаха към гората», каза Жан. Най-добре е да ги последваме още сега. Нуждая се от вашата закрила по пътя до Сен Морис. Офети се отпусна на гръб, вдигнал ръце над главата си, за да диша малко по-лесно. Как виждаш толкова надалече? В тази чернилка наоколо едва си различавам бутушите. Премръзнал си. Зрението ти ще се възстанови скоро. Офети се надигна и Жан видя, че едрият мъжага го гледа почти оплашено. Много са си добре очите ми, и сумтя Севернякът. Да се махаме преди хората на Роло да съберат смелост, за да прекусят реката. Благодарен съм ти за това, което направи за мен. Благодари на Господ, не на мен. Няма нищо на света, което да не е спасено или погубено по Негова воля. Офети кимна. Ще се помолиш ли с мен? Попита Жан. Севернякът се засмя щом се отскубнем от враговете, ще се помоля, щом това ще те зарадва. Ако ме е спасил твоят Бог, повелителят Тир няма да ми се разсърди, че съм показал благодарността си. И изповедникът се усмихна. Дали Бог бе излекувал тялото му тъкмо за това, да покръства езичници? Не можеше да е друго. До сега си представяше, че нито един северняк няма да си тръгне жив от Сен-Морис – а вече виждаше и друг път. Тези мъже можеха да станат страховити Христови войни, приемеха ли в сърцата си Исус и Божественото му присъствие, което щеше да прогони в тълпените и мезически лъжи. И щяха да съзрат истината за повелителя Тир. Бледа измислица в приказки за дечица. «Да тръгваме», каза Жан. «Ако не виждаш надалече, върви след мен», Двамата се изкатериха по брега и затичаха към дърветата. Даровете никога не стигат. Преди години в ладога лечителят седеше на кулата и си знаеше, че вижда за последен път как залезът превръща реката в криволичещ огън, същински път към ада. Този българин беше жизнерадостен, нисък и тъмнокос мъж. Дрехите от жълта коприна, които обичаше да носи, само подчертаваха колко е бледо лицето му. Хелги бе слязал при своите войни и лечителят остана сам с момичето на покрива. Поклати глава, щом си спомни предупреждението на своя баща. Имаш дарбата, но трябва да я използваш пестеливо. Изцелиш ли твърде много хора? Боговете ще ти завидят. Разбира се, той не се вслуша в бащините думи и дойде тук чак от земите отвъд Киев. По пътя лекуваше, кого ли не. Продаваше муски и отвари, но знаеше, пак от баща си, че ползата от тях си има граници. Същината на успеха му беше в решението през първите години да лекува безплатно, само позволяваше да го нагостят, ако беше гладен. Успееше ли да изцели някого, в замяна искаше от хората единствено да разкажат за това на други. Имаше полза. Излекуваните го възхваляваха, мъртвите пък никога не се оплакваха. На третата година навсякъде из източните земи молеха за помощта му. Тогава чу, че Хелги си търси нов лечител. И като глупак се зарадва, когато князът избра него, без да проумее, че лечителят разчита на славата и късмета не по-малко отколкото на уменията си. Вгледа се в лежащото дете. Момичето се бе сгорещило така, че май можеше да подпали дървения покрив. Нямаше съмнение, че поне неговият живот можеше да изгори, ако не я излекува. Каза си, че е по-лесно да скочи от кулата, за да си спести болката от пламъците. Нямаше какво повече да направи, след като с надежда я качи на покрива, за да я покаже на взора на тангра вечното небе. Но и това не помогна. Спомни си за заклинанието, на което го научи един странник по пътя към Киев. Тогава се бе присъединил към неколци на хазари, тръгнали на запад. Подържаха огъня цяла нощ, защото се носеше слух, че край пътя дебнел вълк. Лечителят никак не обичаше вълци и не можа да мигне. Разбира се, винаги имаше вълци наоколо, често чуваше воя им сред хълмовете но се разтревожи от приказките, че този звяр нападнал бивак и отмъкнал само една коза, макар че можел да убие и дете. Накрая, в най-тъмния час на нощта, когато облаците погълнаха луната и само огънят даваше светлина, той задряма и се килна на земята. Подскочи от тихо ръмжене до ухото си. Вълкът седеше при него. Тък му да изкрещи и нечия длан затисна устата му. Чу човешки глас. Щеше да се развикаш, че има вълк, но всъщност, кой вълк те плаши толкова? Този, който е до огъня или другият ето тук? Пръст го мушна силно в гърдите, ръката се отдръпна и лечителят изви глава. Видя много чудат мъж, висок, блед и безбрат, стърчащата рижа коса се подаваше изпод окървавена вълча кожа. Човекът носеше кожата подобно на някои шамани, главата на звяра бе върху неговата, все едно животното се бе прокрадвало изотзад, за да забие зъби в черепа му. Иначе беше гол и по кожата му сякаш пълзяха змичета от светлина. Лечителят се озърна, но звярат бе изчезнал. Тук имаше вълк. Смънка той. А сега е тук. Отново го мушна с пръст непознатият. Не разбирам за какво говориш. Призна лечителят. Амбицията е вълк, не е ли така? Подгонва ни към какви ли не стремежи. Затова пак ти казвам, вълкът е тук. Пръстът на чудака отново го ръгна в гърдите. Не дей да ме мушкаш с пръст, уважаеми, помоли лечителят. Лесно ми излизат синини. Нямаш ли си мехлем за синините? Нямам. А какво можеш да лекуваш? По муските и отварите, които носиш, веднага се вижда какъв си. Ами аз? Главоболие. Да. Непознатият го цапардоса по главата. Ох, повръщане. Да, аз. И умрукът на странника се заби с такава сила в корема на лечителя, че той се приви на земята и избълва вечерята си. Щупени кости. Имам известни умения. Рижият мъж вдигна ръка и лечителят добави припряно. Но не точно в това. Ех напоследък дарбата за изцеление се среща толкова рядко. И е трудно да различиш честните хора от шарлатаните. Аз съм правдив човек. Всички изкусни лъжци са такива. А ти си крал на шарлатаните, защото първият, когато заблуждаваш, си самият ти. Искрен си в своята неискреност. У лъжците има повече истини, отколкото у всички честни хора по света. Лъжеш себе си толкова често че изчерпваш лъжите си. И когато казваш на хората, че можеш да ги излекуваш, това не може да е лъжа, защото от теб са останали само истини и хората няма как да не ти повярват. Ти поглъщаш лъжи и се оригваш с истини. Така е с онези, които заблуждават себе си. Искрените кратци са най-добрите в занаята, сериозно ти говоря. Я ми дай този златен пръстен, който носиш на веришка. Нужен ми е. За какво ти е нужен? Той е цар за лъжливия език. В онзи миг обяснението прозвуча разумно и лечителят свали веришката от шията си, за да я даде на странника. Ако не го подвеждаше паметта, непознатият разлюля пръстена пред устните си, преди да го пусне в гърлото си и да го глътне. Това беше моят пръстен. Разсърди се лечителят. Чудакът се наведе към него и сякаш се здоби с глава на огромен вълк, отворила челюстите си невъзможно широко. Сега окрасява моите черва. Бръкни вътре и го измъкни. Гласът прозвуча с такава сила, че лечителят отскочи. Ще ми отхапеш ръката. Не знае, но защо не му се струваше смахнато, че този мъж се превърна наполовина във вълк. Видя ли? Излекувах лъжеца в тебе, защото сега казваш истината. Какво ще получа в замяна на пръстена си? Съвет, отвърна мъжът с глава и премлясна, сякаш се наслаждаваше на вкуса на хубавия златен пръстен. И какъв е този съвет? Отиди на север. Защо? За да служиш на самия господар на измамата. Онзи, който се навърта с лъжите си в ладога. На онзи жрец на преструвките, свещенослужител на лицемерието монарх на неискреността, вълк в овча кожа, клетвопрестъпник и бог. На самия крал говно. И аз съм негов слуга, да знаеш, но подобно на всички слуги изпитвам само студено презрение към господаря си. Някой ден ще го надхитря, но това може да ми отнеме година-две. Днес ще му дадем каквото иска, утре може и да не е чак такъв късметлия. Езикът на този полувълк неспирно облизваше муцуната и лечителят се страхуваше, че звярат ще се разяри. Да не говориш за Хелги, пророка. За Хелги ли? Знаеш ли, че неговият лечител си намери най-сигурният цяр за всяка болест? Трябва да побързаш, за да поступиш на служба при този владетел. Не мога да се меря с човек, придобил такова знание. Ето го цяра, каза полувълкът и извади от някъде примка със сложен троен възел. Не се съмнявам, че можеш да увиснеш на въжето не по-зле от него. Затова не се изисква дарба, драги ми лъжлю, нито умения. И най наукото селен, че се справя толкова добре, колкото и най-могъщият крал. Не искам да овисна на въжето. Възпротиви се лечителят. Само той иска да увисне. Само той. Кой? Онзи, който е трима наведнъж. Какви трима? Ами човеци. Странникът го перна по темето. Троен възел, чакаш да бъде вързан. А какво е възелът, който не е вързан? Не е възел ли? Не е така. Защото ако въжето не е възел, значи и всички други неща, които не са възли. Просто не са възли, а от такова разграничение няма полза. Само ако едно въже е било възел, но вече не е възел, то е в по-голяма степен не възел, отколкото онова, което никога не е било връзвано. Така че имаме степени на невъзел, съответстващи на степените на възел в миналото, настоящето и бъдещето, тройния възел на времето. Ако едно нещо е било някога нещо друго, може ли отново да стане същото? Не се връзва. А какво е развързаният възел? Невъзел. Ами ако възелът бъде вързан отново? превръща се в невъзел, който пак е станал възел. Не е чак. Толкова оплетено, ако ще и да си говорим за възли. И то за три от тях. Особнякът говореше с досада, като че бе обяснявал очевидното на лечителя, но го бе преценил като твърде тъповат, за да проумее казаното. Ти май си от хората, вярващи в Христос, промълви лечителят. Чувал съм ги да говорят за триединството, но аз предпочитам своите богове заради сполуката, с която ме дариха. И кои са твоите богове? Небето и синевата му. Колко удобно неразбираемо, отбеляза вълкът. Напоследък всички си падат по мистериите и лицемерната набожност. Но какво би казал на бог, който те дари с нещо наистина полезно? Същински бог. Висок. Блед, хубав, безсмъртен, който обича да се явява понякога като вълк. Ще вярвам в него. А ако той не иска пъпчиви вярващи като тебе, тогава бих. Ами. Полувълкът опря пръсти в устата на лечителя, с другата си длан го перна потила. Тогава бих казал благодаря, изгъгна лечителят, докато съществото мърдаше устните му, за да оформи думите. Предлагам ти магия. И как да я заслужа? иди при Хелги и вземи златото му. Но дай на неговото момиче с пламенното сърце да изпие това. Какво да изпие? Вълкът извади шишенце от турбата му и изсипа течността на земята. После впи зъби в дланта си и кръвта прокапа в съдинката. Предлагам изгодни сделки на онези, които ми угодят. Ще приема магията от тебе. Съществото сложи платнената за пошалка на шишенцето. Ето тия. Поздравления. Ти си носител на унищожение. Но не унивай. Ще унищожим смърта. Ние сме нейни врагове. Вълкът надраска нещо на парче брезова кора, сет го даде на лечителя. Ето нещо, което синовете човешки трябва да знаят, ако желаят да лекуват и да помагат. Напиши го веднъж, когато е най-наложително. То призовава треската. Седнал на покрива под звездите, Лечителят не разбираше как е могъл да забрави онази нощ. Как бе забравил и магията за треска? Изобщо не му се струваше необичайно, че е разговарял с човек, който е и вълк. Не се почувства странно и когато даде на момичето да изпие кръвта, след като припадна. Разтревожи се, но не откри нищо особено и в треската, в която тя изпадна скоро след това. Откърти парче кора от покрива с малкия си нож и издялка на него знака, който му даде странникът. Не знаеше какво друго да направи, затова просто сложи кората на гърдите на момичето. Тя изрече. Лъжец! Къде си, лъжецо? Седна рязко, притиснала кората до тялото си и се загледа към града. Лечителят установи, че вече не бе сам на покрива. До момичето бе приклекнал онзи блед мъж с огнена коса. Той се усмихна и произнесе напевно. Когато видя на дървото мъртвец да се полюшва на въжето, мога руни да изпиша и да отцветя така, че да върви и да говори с мен. Кой си ти? Смънка лечителят. Аз съм треска, аз съм огън, който да подпали костите ти. Ти си човек. Вече съм те виждал. Домашен дух, тролски вещер, заповяда му мъжът, върни се в облика си. Момичето не разбираше значението на самите думи, но схвана, че мъжът нареди на лечителя да се превърне отново в нещо, което е бил преди време. И лечителят слезе от кулата през пролуката в покрива. Бледият мъж остана горе и хвана ръката на момичето. Тя се размърда и го погледна. Сънувах те. И аз тебе. Какво ти казах в съня? че моят дом е мракът. Да. И че самата аз съм от тъма. Да. А има ли мрак наблизо? Натъкнаха се на него в изкупа за могилата на Гилингр. Отвърна бледият мъж. Искаш ли да го видиш? Да, ще го видя. Потвърди Слава. Познавам те. Ти си бащата на вълка. Ти зачеваш смърт. Така е. Говорят за мен, че имам пламенно сърце не се боя от тебе. Вярно. Какво съм аз? Ти си едно съсипано маниче. Каза мъжът и я прегърна. А ще се оправя ли някога? Първо се нуждаеш от малко тъмнина, където светлините в тебе могат да засияят. Страхуваш ли се от мрака? Не. Що ме тъй, ела с мен? Слава се спусна по стълбата на кулата, мина покрай скрипеца, с който издърпваха товарите. Там лечителят висеше на въже като забравен чувал. Хванала за ръката бледия мъж, тя излезе от града. Стигнаха до изкупа за могилата, заинал под звездите. Два човешки ръста надолу имаше дупка с поплатен мрак. Римляните се опитваха да копаят за метали тук, обясни мъжът, но все ги спохождаше лош късмет. Принесоха в жертва мнозина и нарочно, и без да искат. Тук почитаха Меркурий. Той живееше на това място. Старият Один, както го нарича твоят народ. Ето го мястото. Кое място? Ореченото място. Където можеш да видиш онова, което трябва да бъде видяно. Тези тунели са подземен град, обитаван от мъртъвци. Промълви момичето. Вече виждаш това, така ли? Да! Бледят силует потрепери и пусна ръката й. Обедена ли си, че не се страхуваш от тамата? Мисля си, че по-скоро тя се страхува от мен. Заяви Слава. Виж как се отдръпва от мен. Дори тук не смее да се изправи на среща ми. Мракът е вълк, бягащ от огъня. Аз съм огън. Да, ти си огън. Искам да си поговоря с онези мъртъвци. Сигурно сега призраците са весели, щом вече не могат да загубят живота си. Тогава влез. Малкото момиче отиде при дупката и се наведе към нея. Пропълзя навътре. Богът изви усни във вълчата си усмивка и се извърна. В голямата зала Хелги сънуваше даровете, които бе поднасял на Один. Погубени в битки, войни, пожертвани роби и добитък, хвърлено в тресавища злато. Виждаше се как трупа телата на животни и хора, съкровищата от сребро и злато, но отклонеше ли поглед от купчината, тя сякаш се смаляваше и искаше още трупове, още скъпоценности, за да изглежда подобаващо. Сънищата носят своя представа за правилно и неправилно, на Хелги все му се струваше, че това имане от мъртва плът ще бъде достатъчно едва когато може да се мери с планинските върхове, похвърлената от него сянка. В съня слава застана пред него, бледо дете си сцапана от пръсношница тя му каза. По-добре е дори да не се молиш, отколкото да прекалиш с жертвоприношенията. Даровете никога не стигат. Нима бе убивал твърде много, нима бе твърде кръвожаден във войните, нима бе дарил твърде много роби на боговете. Какво искаха този път от него? Милата ми, не очаквах той да поиска тебе. Не съм си помислял, че Богът ще те вземе. Момичето замахна с дясната си ръка, упряна до сега в левия и хълбок, почти пренебрежителен жест. Навсякъде около него във въздуха зазвъняха и забръмчаха странни символи. Руни. Преброи ги. Осем. Той беше в постелята си, мокър от пот. Не можеше да се надигне, сякаш го притискаше огромна тежест. Нещо пълзеше змийски по кожата му руна, отвесна черта, от която се накланяха други две. Проскърцваше като въже, изопнато от тежеста на труп. Знаеше името и... Ансус вдигна ръка да я докосне там, където се гърчеше на лицето му. Видя бесилки, черни линии на фона на начумерен здрач. Откъслични думи от сказания профучаваха в ума му подобно на копия видя ездач, препускащ по равнина, момиче в градина под метална луна, извор и до него обезглавен мъж. Изворът на Мимир Изворът на пророчеството Знаеше, че това не е обикновен сън, а послание от боговете. Стиховете тракаха в главата му, като сипещ се по стълба чекъл, руните пееха около него и го призоваваха да ги прегърне. Знай как да ги дълбаеш, знай как да ги четеш, знай как да ги отцветиш, знай как да ги потвърдиш, знай как да ги повикаш, знай как да ги броиш, знай как да ги изпратиш, знай как да ги изпратиш. Той се вторачи в тази руна на бесилките, скрибуцаща и извиваща се по кожата и в мислите му. Тя се омота около него, прикова го, спрядаха му. Усещаше гърлото си стегнато, Цялата му тежест, цялото му съзнание провисваха от шията. Знаеше и чия е руната. На один коварния, на один съсипващия, повелителя на изпепелената земя. Това е знакът, който има значение. Каза му Свава, макар че не е какъвто изглежда. Това е руната на измамника. Твоята руна, защото ти ме измами. Свава аз не знаех. Протягаше ръка към дъщеря си, но не можеше да я достигне. Не успяваше да седне, колкото и да се напрягаше. Носят ти прорицанието, татко, което Богът ти обеща. Слава, слава! Бледото дете сведе поглед към него. Ако тримата станат един, ще дойде онзи с гарваните. Намери я и дай закрилата на мрака. Тя се върна в тамата, и сънят потопи хелги в себе си. Обладаване По пътя на Жан на изток неспирният дъжд превръщаше полята в тресавища, а търговските пътища в мочурища. Течението на предушлата сена беше твърде силно, за да гребат дълго срещу него, дори ако викингите бяха намерили свясна лодка. Облаците правеха звездите невидими нощем и когато пътниците стигаха до разклонения на реката, налучкваха посоката или чакаха деня, за да се ориентират по Слънцето. Жан знаеше, че местните хора може да сметнат викингите за отряд грабители. Затова накара Фастар да скрие великолепния си щит с а на по-обикновените щитове на кръстове с парче креда. Берсерките се съгласиха с това, но не пожелаха да подрежат на металата си, за да приличат на франкски дрехи. Офети заяви, че предпочита смърт от копие пред премръзнал задник. Продължаващият към Лион стар римски път Трансверселе беше удобен, но и изпълнен с опасности. Когато срещаха други хора, Жан им обясняваше, че северняците са приели християнството и са негова охрана, а самият той е тръгнал към Рим на поклонение. Единайсетте войни наистина се оказаха полезни покрай пътя дебнеха разбойници и 40 на от тях им се изпречиха близо до Оксер, твърде боязливи да нападнат, но готови да проверят колко боеспособни са северняците. Бързо научиха отговора, когато Офети кресна на хората си да се хвърлят в атака. Обедиха се, че има по-лесна плячка от добре въоръжени и настървени за схватки северняци. Разбойниците изчезнаха със същата пъргавина, с която изкочиха на пътя. Но Жан едва разобеди многоброен търговски керван от стотина души, да не се нахвърли срещу придружителите му. Затова, щом се добраха до сона, която течеше в подходящата посока, поеха на юг по широката река. Натъпкаха се в открадната лодка, която всъщност не беше нещо повече от грубо стъкмен сал. Увитив на металата си, северняците не се набиваха на очи, както на открития път особено нощем, когато луната даваше възможност да продължат по течението. Подминаваха бедни и неогледни манастири, викингите охотно се оставяха Жан да ги убеди, че там няма да припечелят нищо. Дори не се отбиваха в странно приемниците за поклонници, където манастирите приотяваха и други пътници. Не знаеха как ще бъдат посрещнати. Човешките останки, които носеха със себе си, бяха в чувал на малък сал зад лодката, за да не търпят миризмата им. Жеан се възхити на сръчността на викингите. Направата на този сал не им отне много време и макар монахът да бе прекарал почти целия си живот в манастир, можа да прецени, че е конструиран по-добре от големия. Викингите не му предлагаха храна, но той изобщо не усещаше глад. Пиеше вода от реката и като че не се нуждаеше от нищо друго, за да поддържа силите си. Не се съмняваше, че и в това е благословен от Бог, както в изцелението си. Спомни си словата на апостол Павел в посланието към римляните. Защото Царството Божие не е ястие и питие, а правда и мир и радост в света го духа. Шест струваше му се, че наистина светия дух го изпълва. Понякога валеше толкова силно, че строите причиняваха болка, но той не мръзнеше и отмяташе глава назад да се наслади на вкуса им, на свободата и силата в тялото си. Жан беше убеден, че е благословен. Изпитанията, които преживя, причинените му от гарвана и серда мъки се оказаха портал на страданието, през който пристъпи Бог. Вярно, Жан по принуда вкуси нечисто месо – но сега и това не изглеждаше чак толкова страшно. Вкусът на кръв не изчезваше от мислите му, а не беше и прекалено неприятен. Казваше си, че и това е послание от Бог да не се обвинява за нещо, което му е било натрапено. Имаше скрита цел в това, че оковите на болестта бяха свалени и Жан изпитваше потребност да се моли, за да узнае замислите на Бог. Неговите молитви не бяха като молитвите на такачите, касапите, свещарите и въжарите в Париж. Надежда за помощ, благодарност, безмълвен разговор. Много години Бог беше най-честият му събеседник в мрака на монашеската килия, водещото начало на всяка негова мисъл. Той не смяташе молитвите за нещо отделно от живота си. В някакъв смисъл, самият му живот беше молитва всяка постъпка в служба на Бог – и сега Жан седеше в мрака и студа на сала, насочван от викингите по реката под черното небе, и отново се потапяше в себе си, подчиняваше волята си цялото си на бог. Нека науча, какво си ми отредил, Господи. Поклащането на сала го унасяше, студът сякаш не го докосваше. Потъваше през плетеницата на своите мисли. Но се опомни изведнъж, щом си спомни мига, когато осъзна, че силата се е върнала в тялото му. Така бе свикнал да е немощен, че свободата на движението го обърка напълно. Докато се молеше, пак усети главата на серда между дланите си, краткото пръщение в прекършената шия на викинга звучеше отново и отново. Спомни си и друго от онзи миг присъствие. Да, присъствие, каквото не бе долавял до тогава. Имаше нещо отличително в него. Изкушаваше се да го нарече зло, но не беше съвсем вярно. Това присъствие оставаше извън морала. Постара се да намери дума, която да побере впечатленията му. Гладно, май подхождаше най-добре. Движението на Сала сякаш беше неотделимо от устрема на съзнанието му към Бог. В ума му се откроиха думите от 50-ти псалм. Спомни си как неговите братя монаси пееха стиховете ритмично и умиротворяващо, като плискането на вода по брега на река. Върни ми радостта на Твоето спасение, извластният дух ме утвърди. Беззаконните ще науча на Твоите пътища, и нечестивите към Тебе ще се обърнат. Избави ме от кръвника, Боже, Боже на моето спасение. И езикът ми ще възхвали Твоята правда. Седем. Кръвнина, кръвнина. Отново този вкус в устата му, натиканото между зъбите му месо. И пак надушваше от към малкия сал вонята на кръв и гнилоч и на още нещо. Каква ли беше тази миризма? Нея бе усещал по улиците на Париж в безбройните случаи, когато го водеха при болни, умиращи и покойници. Смущаваше го силна и проникваща, тази миризма му беше почти приятна. Осъзна, че е гладен. И то много гладен, но в същото време се чудеше, че представата за храна беше толкова отблъскваща, като че го привличаше само повият на разложение от към сала с останките на монаха Аврам. Мислите му се залутаха и пак чу стиховете, проникнали в ума му в часовете на изтезанията. Брат ще се сражава с брата и ще го погуби време на брадви, време на мечове, сцепени щитове, време на вятър. Вълче време, преди светът да се сгромоляса. Никой никого не ще пощади. Насочи на сила съзнанието си към молитвата. Трябваше да се съсредоточи, да не чува нищо, освен думите в главата си, но и да се отдаде напълно, да се откъсне от привичните мисли, за да бъде осенен от Бог. Защо бях избран, Господи? Какво искаш от мен? Привидя му се, че разцъфтяващите дървета край реката също протягат клоните си към небето, сякаш молят Бог за отговор. Зърна нещо бледо на брега. Взря се натам в мрака. Някой наблюдаваше лодката само на на крачки от него. Отначало помисли, че е дете, но когато се изравниха с фигурата, промя колко е странна тя. Момиче или по-скоро жена. Приличаше на просекиня и се бе омотала само с грубо мръсно одеяло. Лицето й привлече вниманието му. Не беше детско, но не беше и лице на зрял човек. Все едно се колебаеше между младост и старост, ужасно мършаво, схлътнали бузи с изгареща омраза в очите. Жан се досети, че е прегладняла но защо, що можеше да си улови риба в реката? Виждате ли? Посочи той към брега. Какво? Не го разбра Фастар. Детето на брега. Нищо не виждам. Не дей да ни пробутваш хитрините си. Иначе ще ти пробутаме някой от нашите и няма да ти харесат. Жан не можеше да повярва, че викингът не е видял момичето. Но когато се озърна, вече я нямаше. Опита да се върне към молитвата, но лицето му се натрапваше. Лице на дете видяло твърде много мъки през малкото си години и пронизващ поглед, в който откриваше само враждебност. Лодката доближи за война реката, където до широка плитчина имаше две колиби. Висок дървен кръст бележеше началото на пътя към Монжо, продължаващ към Италия и Рим. Тук ли, Попита Офети. Тук. Потвърди Жан. Изчакайте, докато говоря с хората. Роб, който заповядва на господарите си, е твърде дързък, натърти Офети. Изповедникът се вторачи непреклонно в огромния северняк. Сега сте в моята страна и всичко, за което си мечтаете, зависи от мен. Ако искате да останете живи, ще правите каквото ви казвам. Ти се закле да ни служиш. Спазвам клетвата, изтъкна Жан. Нуждаете се от мен, не позволявайте на гордостта да ви заслепи. Като ваш водач ще ви служа най-добре. Първо трябва да купите одеяла и една-две палатки, ако намерите. Селените тук все ще имат нещо за вас. Без подслон в планината ще замръзнете до смърт. Офети го изгледа и Кимна, после каза на Фастар. На тия монаси много са им штръкнали топките, но говорят истината. Нека той бъде нашият глас, докато ни е полезен. Посрещнаха ги с неприветливи погледи, но рибарите на брега бяха прекалено загрижени за безопасността на семействата си и не зададоха излишни въпроси на северняците. Жан за пореден път обясни, че си водите охранители, наети да го пазят по пътя до Рим. Един рибар промърмори благодарност към Бог. Че такива войни могат да бъдат купени, иначе биха съсипали цялата страна. Прие парите им и изпрати сина си да купи одеяла и две малки палатки. Когато момчето се върна, Жан поведе берсерките към заледените планини и долината на черния светец. Долината на черния светец. Пътят нагоре в планините беше труден докато се изкачваха, дъждът се превърна в суграшица, на края и в сняг. Зимните преспи ги нямаше и новите се натрупваха върху студената зеленина наоколо. На по-низките склонове снегът се топеше, но по-нагоре всичко белееше. Заобиколиха голямо езеро с селца навсякъде по брега. Не спряха, но Жан отсече прът и направи кръст. Държеше го високо пред себе си, тук поклонниците бяха обичайна гледка, макар и не по това време на годината, така че хората не ги посрещаха враждебно. Викингите надуваха отдалече роговете си, за да няма изненади, и разчитаха на късмета си. Никой не ги нападна, дори успяха да си купят малко хляб. Само Жан говореше, северняците си мълчаха. Вслушаха се в съвета на местните жители и натовариха мулетата с дърва за огрев. Трупът на монаха беше на грубо скълъпена шейна. Викингите едва търпяха смъртта, но за жеан тя не беше неприятна. По-добре да сварим костите, за да махнем мършата, предложи Егил. И къде ти е казанът, в който ще ги свариш? Възрази Офети. Ами тогава да ги опечем. Ей, монахо, за сготвен светец, ще ни платят ли колкото за суров? Жан не отговори. Поеха на юг към прохода и преспите станаха дълбоки, а реката се заледяваше. Берсерките идваха от север и имаха подходящи за такъв студ дрехи, но все пак трябваше да вървят през целия ден, за да не мръзнат. Нощите бяха поносими близо до огъня, но нямаха много храна – само купения хляб и колкото риби успяваха да уловят в реката. Поне останките на мъртвия монах замръзнаха и миризмата отслабна. Склоновете ставаха по-стръмни, тъмните им стени се губеха в сивкави облаци. Сякаш бяха попаднали в между огромни вълни, които ще се сгромолясат върху тях след миг. Пет дни по-късно вече не намираха закътани места за нощувка, а дървата бяха на привършване. Радваха се, че имат палатките, Макар че трудно се побираха всички вътре. Но в теснотията поне им беше топло. Продължаваха по пътя си, навели глави заради вятъра. Усещаха под краката си пътя, отъпкан от поклонници и търговци, но често се препъваха и подхлъзваха. Никой от викингите не се оплака, въпреки че Жан виждаше как се мъчат. А той не можеше да прогони от ума си онова детско лице на брега все си представяше, че тя още го гледа. Когато от мъглата се подаваха скали или заледени водопади, момичето му се привиждаше за миг. На шестия ден времето омекна. Облаците още тегнеха ниско, но снегът беше по-малко и различаваха пътя нататък. Жан забеляза, че Офети го гледа. Ти си силен мъж, каза му Севернякът. Жан не забавеше крачка. Кога си ял за последен път? Не ми рясваше офети. Не помня. Преди поне две седмици. Но крачиш като човек, който е закусил добре. И дори не увиваш ходилата си в парцали. Какво ти дава сили? Бог. Викингът кимна. Разкажи ми за този Бог. Жан му разказа за раждането на Исус в обора при добичетата, как бил отгледан като дърводелец и умрял на кръста, за да имат хората вечен живот? Северняците обичаха преданията и легендите. Всички го слушаха в захлас. Офети беше най-любопитен. Ще опитам с този твой бог. Ще седи в сърцето ми редом стир, да видим каква сполука ще ми донесе. Христос не седи до никого друг. Трябва да се отречеш от твоя идол. Е, това няма да направя? Толкова ли е ревни в твоят бог, че не допуска други? Да, потвърди Жан. Ако си се покръстил, но не си отхвърлил своите дяволи, Бог ще накаже потомците ти до три поколения. За какво? намеси се Егил. Имам съпруга, но не може ли да легна и с друга жена, ако поискам? Нима съпругата ми ще ме прокълне, ако научи за това съпругата ти ще има за какво да те прокълне. Трябва да се обвържеш само с една жена. Обвързал съм се, но не чак толкова, че да не се изтъркалям в сеното с още някоя. Коя жена ще се разсърди на мъж, намерил отеха в пътешествията си? Има ли такива вещици? Господ ни повелява, не прелюбодействай. Ще ви разкажа една свята история, да видим ще откликнат ли езическите ви души. Жеан им разказа за Моисей, как слязал от планината си най с крижалите, на които били десетте Божи. Заповеди. Офети и другите берсерки се подсмихваха. Значи вие, франките, спазвате заповедта не убивай. Още колко от нас щяхте да изколите, ако не бяхте толкова милосърдни. Позволено е да бъдат убивани враговете на Бог. В езика и врит има разлика между справедливото и несправедливото убийство. Божията заповед по-скоро гласи «Не убивай злодейски». А как различавате враговете на Бог? Не е нужно обикновените хора да се тревожат за това. Свещениците могат да им посочат враговете. Викингите пак се разсмяха. Измислили сте го удобно за всички, та изглежда, каза Офети. Харесвам този Бог, щом знае разликата между благородната схватка и злодейското убийство. Той е моята сила и моята светлина. И за това ще го смятам за добър бог. Направил те му гъщ. Вярно е, съгласи се Жан, но аз щях да му благодаря още по-горещо, ако ме бе направил най-слабия. Защо? Защото Бог подлага на изпитания онези, към които е благосклонен а от своя син поискал да пожертва живота си. Не е чак такава жертва, възрази Офети, поне според нас. Преселваме се в залите на всеобщия отец за вечни пирове и вечни битки. Смъртта е все едно пътуване към друга земя, както правим и при живе. Нима го правите в мъки, разпънати и приковани към кръста. Чудноват край за един дърводелец, поклати глава Офети. Преди време крал Несбьорн приковал на кръст един немърлив майстор на кораби. Обади се пак Егил. Така му показал как се забиват пирони. Може би случаят е подобен. Жан потисна гнева си. Той знаел каква участ го очаква и я приел доброволно, за да изкупи греховете ни. Е да, но и мнозина от моите чичовци знаеха предварително, че са под сянката на Валкириите. Упорстваше Офети. Хегр и неговите момчета били приклещени от цял отряд на западните острови. Може ли да се предадат и да чакат да бъдат откупени, но някакъв мъж от местните му подвикнал, че е страхливец. Мръсникът май знаел само тази дума на норвежки. И нашите хора им показали, че не са страхливци. Само двама от всеки десет оцеляха, но от тогава никой по тези земи не ни е наричал страхливци, значи си е струвало. Няма спор. И този Исус е бил смелчага, но светът е пълен с храбреци. По-точно нашият отвъден свят е претъпкан с тях. Когато си огнетен, когато си умърлушен, когато всеки съратник те е изоставил, нашият Бог те вдига да стъпиш на краката си и върви до тебе. А твоят Тир харесва могъщите войни и оставя страхливците да се оправят сами, както могат. Жан се обърна към Едрия Викинг и отпусна длан на рамото му. Аз страхливец ли съм? Уфети се взря в очите му. Обеден съм, че не си. Никой християнин не се страхува. Нека ти разкажа историята на това място. Знаеш ли кой е бил черният цветец? Не светец е онзи, който е съвършен в своята святост. Като Морис. Известен е като черния светец заради цвета на кожата си. Черно кож. Възкликна Етил. Да не е бил Джудже, принадлежал е към Тиванския легион на Римската империя, потомък на древните фараони. Хората в онези земи имат синя кожа, възрази Офети. Каквото за един е черно, за друг може да е синьо, вдигна рамене Жан. Тиванският легион се състоял само от християни и наброявал 6666 мъже. Силна войска, отбелязал Фети. Служили на езическия владетел Максим и Цезар, който за дългоди на своя бог Меркурий им заповядал да убият живеещи там християнски семейства. Легионът не се подчинил. Не са поступили добре, ако са полагали клетва за вярност към владетеля, намръщи се викингът. Клетвата им за вярност към техния бог е била по-силна. Штом Цезарят научил за тяхното непокорство, заповядал една десета от войните да бъдат убити. Какво е една десета? Не разбра Астърт. Много от тях. Повече от дозина ли? Оточни офети. 666 от тях и техните саратници са стояли и гледали безучастно това клане. Осъмни се, Гил. Мечтая ли са за мъченичество? Това не означава нищо за мен, натъртия Гил. Искали са да умрат за своя бог. Ако бяха свестни мъже, щяха да убиват за него. Не знам колко могъщ трябва да е някой крал, за да довтаса и да изтреби толкова хора от войската на Роло. Когато избили първата една десета – Цезарят повторил заповедта си. Отказали му. Той пак убил 666-ма от войниците. И отново. И отново. Накрая останали само шестима. Те също били убити и целият легион бил изтребен. Нямало ли да бъде по-добре, ако бяха бранили онези семейства, верни на техния бог. Накрая римският крал можел да прати други войници, които да ги изколят. Каза Офети. Жан не отговори на въпроса му, за да внуши по-скоро каквото искаше. 6666-ма са умрели тук. Може би костите им са под краката ви. Можете ли да ги наречете страхливци? Не знам как да ги нарека, признал Фети. Знам какъв е онзи, който се бие. Знам какъв е и онзи, който бяга. Ако някой не прави нито едното, нито другото, не знам каква дума му подхожда. Нали монахът каза, че са го нарекли Свети Морис? Подхвърли Егил. Жан заговори тихо. Опитваш да се шегуваш, Егил, а би трябвало да трепериш от страх пред моя Бог. Аз не съм боец. Вашите идоли не биха ме забелязали. Стъпкаха ме, свирепи мъже ме откъснаха от дума, убиха моите спътници, в бъдещето ми дебне само смърт. Аз ли? Не. Защото моят бог е бог на любовта. Той хвана върха на копието, което Егил държеше, и го насочи към гърдите си. Вие сте храбреци, но това е смелост на глупаци, които не знаят какво стои на среща им. Ще затреперите от главата до петите, ако познавахте гнева му. Но Бог иска да ви обича. Той ви предлага избавление, моли ви да се преселите завинаги в неговия дом. Ако откажете, очаква ви проклятие. Ще бъдете вързани и хвърлени в адската паст за вечни мъки сред пламъците. Значи богът на любовта ще ни гори вечно. Недоумяващо промърмори Офети. Той ви предлага милостта си. Ако откажете, сами се обричате. Не е лошо да ме сгрее нещо. Подхвърли Егил. Сред тези върхари е като в Нивхелм. Какво е Нивхелм? Владенията на ледените великани, обясни Офети. Те са под земята, затова не ми се вярва да се намират тук. Глупава измислица, увери го Жан. Викингът вдигна рамене. Но тук си е студено, нали? Ако имаше и бели мечки, нямаше да ни е много весело. Я слушай, ако твоят бог ни даде манастира, топла постеля и паница яхния преди края на нощта, ще повярвам в него. Почиташ Бог безусловно. Не се пазариш с него. Офети се озадачи искрено. А, какво правя? Възхваляваш го. Искаш да кажеш? Подмазвам му се. Господарят Тир би поразил на мига такъв мъж. На него трябва да предлагаш смъртта на добри войни в битка, злато и добитък, а не думи, с които да поласкаеш жена. Ако не можеш да се пазариш с някой Бог, нямаш полза от него. Мъглата се разнасяше и Жан се загледа напред в сивкавия въздух. От склона стърчеше канара и в подножието и се различаваха някакви очертания, прекалено правилни, за да са струпани каманаци. Нищо повече от по-тъмно си в силует сред други сиви петна, но изповедникът си знаеше, че това може да бъде само манастирът. В долината свиреше вятърът, който му напомни какво ще чуе скоро. Песнопения. Манастирът беше прочут със своите ацуеметае. Безсънните. Монасите пееха на смени и не бяха спирали от почти четири столетия. Тази мисъл укрепи решимостта му, му в борбата за покръстването на северняците. По се примири, че си има работа с простовати хора. Неведнъж бе чувал от игумена на своя манастир, че има много пътища към Христос. Защо да не остави северняците да извървят своя път? Пак вдигна глава. Голямата канара извиваше наляво, манастирът бе долепен до нея. Наистина ли никой от викингите не го виждаше? Ако Бог те отведе в манастира, ще се отречеш ли от своя идол? Нека добави в кюпа и някоя курва, за да стигна чак до там, отвърна Офети. Щом е Бог на любовта, трябва да има поне няколко под ръка. Чувал съм обаче, че твоят Бог не обичал курвите. Ако е така, няма как да не се. Питам, кого ли обича? Изповедникът махна с ръка от досада. Честни мъже и добродетелни жени. Някои църковници търпят блудниците, защото така опазват от грях останалите жени в града. Аз обаче не съм склонен да ги търпя. Помоли се искрено Бог да те дари със съпруга. Всички курви са и крадли, и сумтя викингът. Но поне ги няма на сутринта. Едно е да те ограби пират, друго е да го поканиш в дома си, за да се оплаква, че му пърдиш. Няма да се женя. Не искаш ли деца? А ти не искаш ли? Жан също и сумтя и се взря в планините, които оставаха гигантски сенки в мъглата. Често бе получавал хората за греховете на плата. Какво отговори Ют, когато го сгълча за разврата? заради който ще попадне в ада. Лесно е да си целомъдрен, ако Бог е направил невъзможно да бъдеш друг, познаваше ли Жан изкушението на похота? Разбира се, но се молеше да го преодолее и обикновено успяваше. Не беше най-трудната задача да се справи с тези желания. Бог усъкати тялото му, навлече му слепота. Жан знаеше причината, Бог го искаше за себе си. В тъмнина и немощ Жан нямаше по-близък от Бог, нито по-силна обич. Но с едно докосване в бивака на северняците, у него се пробуди нещо друго – купнеш, надхвърлящ похота. Купнеш за истинска близост, за друго докосване, освен на ръцете, които го обръщаха, миеха, подстригваха. През почти целия си живот той беше насаме с Бог в мрака. Прокле се за неблагодарността, която го потикваше да иска повече. Колкото и да му беше неприятно, той знаеше, че в манастира може да има развратни жени. През последните години различни благородници получаваха постовете на игумени. И макар, че истински монаси поддържаха песнопенията и вършиха другите христови дела, в манастирите имаше и мнозина, които предпочитаха да чревоугодничат, да се напиват и да задоволяват похота си. Не бяха монаси, а по-малките синове на високопоставени родове, които не можеха да им намерят друго призвание. Сега виждаше манастира още по-ясно и се изненада, че никой от викингите още не го е забелязал. Надушваше някаква сладка миризма, може би наготвено. Не! Не беше от кухня, но му се струваше подобна. За пръв път забелязваше този аромат, може би на отлежало сирене, силен, но и привлекателен. «Ей, погледнете!» – изпъна ръка Варн. «Виждате ли онова там?» «Виждам го», – потвърди Офети. «Какво е?» «Сен Морис», – каза му Жан. «Ако там има някоя блудница, душата ти ще принадлежи на Христос». Офети се засмя. Ако е хубава, защо не? Каквото и да намерим вътре, дано е дар от твоя Бог, а не от моя. Защо? Защото дар от моя Бог ще бъдат 50 на ядосани монаси изкочили да ни прережат гърлата. И Жан си спомни думите на дебелака в катедралата. Благословията на Тир. Много врагове. Северняците не изглеждаха много добре, гладни, премръзнали, следени висулки в брадите, увити в дрехите и одеялата си. Ако монасите в Сен-Морис бяха настроени воинствено, викингите нямаше да оцелеят дълго в битката. По-добре беше да се държи предпазливо. «Останете тук!» – заръча им Жан. Офети завъртя глава. «Идваме с тебе! Ако дойдете, ще ви сметнат за разбойници и ще ви убият. Тук има 500 монаси, и в техния дом се съхраняват някои от най-скъпоценните съкровища на християнството. Какви са тези съкровища? Оживи се, Офети. Жан осъзна твърде късно какво каза. Зарадва се, че преувеличи поне петкратно броя на монасите. Тази планинска обител е на един от главните пътища между Франция и Рим. Да не мислите, че никога не са виждали разбойник. Или сто, или пък хиляда. А вие сте 11. Ако ме оставите да говоря с тях, ще се сгреете в странно приемницата още преди здрач. Ако не ми позволите, ще студувате навън още една нощ. Жан нямаше да погази клетвата си и щеше да говори си гумена за предложението на викингите, но нямаше да лъже. Костите бяха на обикновен монах, не на светец. Разбираше, че щом обясни кой са спътниците му, без щом ги представи като езичници, животът им ще увисне на косъм. Игумен на Сен Морис беше вторият син на могъщ и воинствен благородник от Бургундия. Такива мъже ставаха част от църквата заради властта, която им даваше, а не от набожност. И не се колебаеха да посягат към меча. Не се съмняваше какъв отговор ще получат северняците не желаеше смъртта им и щеше да твърди, че могат да приемат Христовата вяра, но от отиването му в манастира нямаше да последва нищо добро за тях. Викингите мърмореха, но Офети си даваше сметка, че няма друг избор, освен да се съгласят с Жан. Преди монахът да тръгне, огромният мъжага го хвана за ръката. Ти си корав човек, смелчага си, но ти напомням за положената от тебе клетва. Ние не сме заплаха за тях. Ако излязат да ни убият, те ще бъдат като онзи Цезар, а ние като светците от Тиванския легион. Той мощна с пръст Жан в гърдите. Не убивай, така казва твоят бог. Жан кимна. И още нещо. Аз не си слагам сам главата на дравника. Ако твоите братя дойдат, ще ги благословим. Ще ги благословите ли? Искат да отидат при своя бог, нали? Ще ги изпратим набързо при него. Жан се усмихна. През целия си живот ние се подготвяме за смъртта, но аз ще поискам да ви обещаят за крилата си, ако приемете Христос. Първо за крилата, за останалото ще видим. Жан не помръдна и не отклони погледа си от очите на викинга. Ти си същинско чудо, каза му Офети. Какво? Не се трогваш от пазарлъци. Та реших да опитам с похвали, както ти каза. Майка ти е отгледала могъщ мъж. Това не е ли достатъчна похвала? Майка ми не ме е отгледала, отвърна монахът, нито е отгледала друго дете, доколкото знам. Спасение. Конниците ги настигнаха на третия ден, когато доближиха реката. Елис дори не подозираше, че някой ги преследва, но щом излязоха от гората на откритата поляна, чуха тропота на копита зад себе си. Раната на човека вълк бегно ясала и не можеха да се надбягват с другите ездачи. Край реката не се виждаха никакви лодки. Нямаше как да избягат. На Синдре му беше все по-трудно да язди. Накрая Елис трябваше да води коня му. От раната се просмукваше кръв и цапаше пръстите му, докато той опипваше хълбука си. Всяка вечер се замъкваше между дърветата, връщаше се с отрязано парче кора и надраскваше знак на него. Седеше вторачен в знака, докато сънят го обори. През деня също държеше парчето кора и мънкаше, вперил поглед в нищото. Важната руна, която мъртвият бог изписа, изрязана от повелителя на руните сред боговете. Один за Есир, два лин за джуджетата, а свит за великаните и синовете човешки, тук и аз я изрязвам, колкото понаближаваха реката, толкова по-блед изглеждаше. Тя знаеше, че Синдре е напрага на прага на смъртта. И когато конниците им подвикнаха, Синдре едва вдигна глава да ги погледне. Трепереше, зъбите му тракаха. Нямаше сили да се задържи на седлото, камо ли да се бие. Двама от двайсетината бойци насочиха копията си към тях, но Елис не се оплаши. Виждаше как яздят и това и стигаше. Уверени на седлата, те боравеха ловко с оръжията и движенията, с които подкарваха конете си, оставаха почти незабележими. Ей, сега ще си го отнесете, северняшки копелета. Мъжът, който се провикна на романско наречие, имаше произношението на парижанин, с което и тя бе отраснала. И тя извика народния си език. Аз съм дамата Елис, сестра на граф Ют, подгонена от северняци и чудовища. Слезте от конете и ми се поклонете. Излезлият напред конник наведе копието си към земята. Огледа бойното и снаряжение, закрепение на рога на седлото, шлем, меча на колана и. Протегна ръка да докосне главата й. Къде ти е косата? Махни си ръцете от мен. Ако моят брат беше тук, ти щеше да бъдеш набит с за нахалството си. Нападнаха ме северняци и бях принудена да се предреша. Никоя дама не би си отрязала косата, сопна се мъжът. Ти каква си, вещица ли? Елис толкова се радваше да види Франкски войни, че беше склонна да му прости грубостта. Аз съм дамата, която би решила да не спомене думите ти пред Сир Дю Ланфранк, ако престанеш още сега да се държиш просташки. Елис нарочно вметна името на предводителя на конницата на графиот. Рицарят пред нея не беше пряко подчинен на Ламфранк, но старият кавалерист, чийто дядо бил удостоен със същия пост от императора Карл Велики, имаше навика да вгорчава живота на всеки, който го разгневи. Освен това, Ланфранк се славеше като закрилник на Елис и неведнъж бе предизвиквал на двобой онези, които си позволяваха дързости спрямо нея. А малцина биха опитали доброволно дали владеят меча по-добре от него. Остатият конник се озърна. Друг боец, поедър от него, ги доближи. Рение, не давай воля на езика си. Не вярвам графът да остане доволен, ако чуя от сестра си за поведението ти. Не мога да проумея, защо си е отрязала косата. Узъби се първият. Срам и позор. Да не е било по-добре да я насилят и заколят. Скастри го вторият. Рение, израснал си в малкия Париж. Ако беше от някой голям град, нямаше да се стряскаш толкова от необичайни случки. Година-две в Ахен ще ти се отразят добре. Аз съм кавалер Дюмозел, госпожо. Бяхме изпратени да ви издирим. Враговете да не са вдигнали обсадата. Не, пробихме си път с бой. И можем да се върнем в града по същия начин. Северняците вече не са единни, сега са заети с междуособици. Нима сте тръгнали само за да ме търсите, вместо да браните града. Не, занесохме и послание на императора. Обеден съм, че този път ще ни изпрати подкрепления. Изпълнихме задачите си. Сега остава да се разправим с тези псета, които са ви пленили, и да ви върнем при вашия брат в Париж. Не сме псета, обади се леши. А. Така е, прекъсна го музел. Дори не сте псета, защото, ей, сега ще станете трупове на псета. Той извади меча си от ножницата и Елис побърза да вдигне ръка. Тези мъже ме спасиха. Музел огледа придирчиво търговеца и човека вълк, накрая посочи Синдре. Този е северняк. Някои северняци са ни служили и преди други и днес служат на императора. Този човек не е свързан с датчаните около Париж. Музел кимна сдържано кажете им да слязат от седлата. Търговец и язичник не бива да яздят такива хубави животни. Хубави животни ли? Очуди се леши. За това най-обикновенно му ли говорите? И то е прекалено добро за тебе. Изръмжа музел. Елис махна с ръка към Синдре. Той уби краля на викингите. Никой от франкските бойци не би повярвал, че жена е убила Зигфрид. Дори щяха да приемат това като подигравка. Какта я е постигнала онова, което те не успяха да направят? Музел кимна отново. Като гледам, Зигфрид му се е отплатил преди смъртта си. Улучиха го със стрела, която още е в тялото му. Можете ли да я извадите? Музел се извъртя на седлото и кресна. Фиебрас! Лечител ли е? Попита Леши. Музел прихна воен като нас. Само, че е посрачен с клещите. Търговецът стъпи на земята и помогна на човека вълк да се смъкне от седлото. Ели забеляза, че Леши е недоволен от срещата с франките. Търговецът за откупа ли жалиш? Подхвърли му на латински. Обеден съм, че вашият брат ще ме възнагради за усилията ми. Дано не те изненада неприятно с наградата. Елис обаче имаше намерение да изкопчи за него достатъчно пари да си възстанови изгубената стока. Вдигна края на металото за да покрие главата си с окълцаната коса, но Музел развърза припряно копринения си шал и го поднесе. Скоро тя си върна благоприличния вид. Скри се зад близките храсти и се отърва от ризницата. Когато се върна при конниците, даде и меча на Музел. Ще бъде дар за моя брат от Дивия Северняк. Този меч принадлежеше на краля на викингите. Зигфрид беше силен боец, промърмори рицарят. Синдре лежеше на земята и едва дишаше. До него приклекна Фебрас, който бе извадил от дисагите на коня си големи дълги клещи. Госпожо, не му остава много, каза франкският боец. Най-милосърдно е да оставим стрелата в него, за да бъде смъртта му по-лека. Има ли надежда да оцелее, ако я извадиш? Надежда е малко пресилено, но... Да, възможно е. Тогава извадете стрелата. Фиабраз заръча на саратниците си да накладат огън и отиде на брега. Отряза папур, чието стебло нацепи по дължина с ножа си. Върна се при човека вълк, когато омотаха стегнато звъже. Двама от най-едрите франкски рицари го притиснаха към земята, като легнаха на гърдите и на краката му. «Защо правите всичко това?» – очуди се Елис. Вероятно ще се наложи да пъхна клещите покрай пръчката на стрелата, за да смъчкам крайщата на върха. Няма да му хареса, макар че сега е най-подходящото време за вадене на стрелата. Раната е пълна с гной. Това добре ли е? Така казват нашите лечители. А арабите казват друго. «А ти? Аз правя каквото мога!» Фиебрас коленичи до Синдре, който бе изцъкли лучи и се обливаше в пот. «Дръжте го!» заповяда Фиебрас. Пъхна парче папур в раната покрай стрелата. Човекът вълк се напрегна целият, но не можа да помръдне под тежеста на франките. «Какво правиш?» Фиебрас потисна досадата си все пак го разпитваше сестрата на неговия господар. Покривам върха на стрелата. Ако успея да избутам плътта в страни, стрелата може би ще излезе. С папура върхът няма да раздере още повече раната. Той дръпна леко и Синдре се сгърчи. Не го оставяйте да шава, иначе ще стане още по-зле за него. Опита отново, и този път Ели се заблуди за миг, че Синдре ще подскочи над земята и ще изтръска в страни франките. Още два марицари го притиснаха надолу. Силен е, отбеляза онзи, който лежеше на краката му. Нямате ли вино за него? Обади се леши. В моята страна даваме на ранените нещо за пиене, преди да ги тормозим така. Виното е за франките, не за чужденците, тросна се фиебрас. Пак дръпна стрелата и синдри изпъшка. Не! Заседнала е в тялото. Изтегли окървавения папур и го захвърли. Госпожо, убедена ли сте, че искате да му причиним това? Ако може да остане жив, искам. Фиебрас взе дългите клещи, чието краища бяха сплескани като патешка човка. Баща ми ги купил от един арабин преди 20 на години. Най-добрият инструмент мълже стопли малко олио. Един тантурест боец изля в котле олио от манерка и го окачи над огъня. Сега се постарайте да не мърда, нареди Фиабрас на останалите. Той вкара клещите в раната. Синдре бълнуваше на норвежки, но дори леши и не разбираше думите. Фиабрас хвана върха на стрелата с края на клещите. Синдре се отпусна в и тежкият рицар, който лежеше на краката му стана. «Слава Богу!» Най-едрият мъж в отряда стисна дръжките на клещите с все сила, за да смачка върха на стрелата. Фиабраз поиска да му донесат олиото и пак хвана клещите. Докато измъкваше стрелата, друг сипваше олио в раната. Елис не можеше да гледа повече и се извърна. Тя също благодари безмълвно на Бог, че Синдре е в безсъзнание. Накрая го превързаха и го оставиха да лежи. Тя наля вода и отиде да му накваси устните. Сънародниците и я поглеждаха с укор и недоумение, но това не я засягаше. Знаеше, че дължи живота си на този човек. Ликуването й, че отново е сред свой, се поукроти и вече можеше да мисли ясно. Спомни си момчето с лодешкия поглед в онази селска къща, което бръщолевеше левеше за гарвана, пратен да го омагиоса. Изведнъж страхът я обзе отново. Леши дойде при нея. Не толкова близо до дамата, старче. Изръмжа му зел. Разбрахме ли се. Нека остане, каза Елис. Рицарят свира мене и им обърна гръб. Елис нагласи шала около главата си, за да подчертае, че спазва благоприличието. Искаше да си върне почита на тези войни. Трябва да им кажете за гарваните, подхвана търговецът. Ако бъдат омагиосани, тези мъже ще станат твърде опасни за нас. Моите хора са склонни да обвинят и жертвата заедно с злосторника в подобни случки токовиш започнат да се чудят какви ли дяволи съм призовала, да съм привлякла вниманието на Ада. Тя поумува. Да вярваш във вещерството е ерес, но май измислих нещо. Елис отиде при Мозел и го дръпна в страни. Рицарю, ще ти поверя сведения, които може да те слисат, но са самата истина. Можеш ли да ги запазиш в тайна и да ги съобщиш на хората си така, че да им прозвучат приемливо? Ще се опитам, госпожо. Може би знаеш, че отец Жан от Сен-Жермен дойде да се срещне с графи от малко преди да бъда нападната и да избягам. Знам, изповедникът бе осенен от поредното си видение. Бог го е благославил често с откровения. Така е, ето какво му бе разкрито този път. Аз съм застрашена от твърде необичайна гибел. Птиците по тези места разнасят болести и изповедникът Жан ми каза, че е видял как една ме кълве по шията. А аз се разболявам и накрая умирам. Гледай ти, промълви музел с Васил Вежди. Затова нито една птица не бива да доближава нашия бивак. Птиците не смеят да кацат при нас, ако не искат да попаднат в казана. Правилно но правотата на изповедника е била потвърждавана неведнъж. Затова те моля твоите войни да бъдат на штрек. Трябва някой да пази и нощем. Никоя птица няма да долети нощем в бивака. И не съм чувал човек да е бил нападнат от сова. Все пак такова е желанието ми и го приеми като заповед от сестрата на твоя граф. Музел свира мене. Както желаете, госпожо. Ще бъде лесно да ви опазим от птици. Музел не обясни на отряда новата си заповед. Но тези конници не бяха военна част, както в някогашните армии на римляните. Трима-четирима, които Ели спознаваше, щяха да бъдат наричани васи доминици на Юд, ако някога станеше крал. Иначе казано, тези негови васали принадлежаха към силни родове и не бяха свикнали със ляпото подчинение но войната ги бе научила каква е ползата от предводител на бойното поле, за това се чуха само учтиви, но не и заядливи въпроси към музел. Все пак благородните бойци не биха се унижили да охраняват бивака срещу птици и възложиха тази задача на леши. Елис беше принудена да настоява, че търговецът не може да бди през цялата нощ. Накрая стигнаха до съгласие, че не толкова благородните рицари също ще внимават за птици. Слънцето залязваше и се настаниха за нощувка. За радост на Елис отрядът носеше палатки и отделиха една само за нея. Нямаха готови пръти, а отрязаха и окастриха достатъчно от околните дървета. Тя се вмъкна под дебелото конопено платнище, и лекият дъх на мухал и напомни за нощите в градината на лош, когато тя и братовчетките изпяха навън. Палатките не само дадоха уединение на Елис, но и предпазваха отряда от гарвани. Само часовите бдяха на открито. Синдре беше варварин и го оставиха на поляната. Поне беше сухо и Елис го зави с конски чул. За леши също нямаше подслон, той щеше да поддържа огъня до човека вълк. Тя предупреди строго търговеца да не взема завивката на Синдре. Овитав на металото на викингския крал, Елис се унесе в сънища. Озова се отново в лош, момичетата наоколо бяха много развълнувани. В малката палатка, където играеха, имало нещо. Тя застана наблизо и се услуша. Пърхане. Имаше някаква твар в палатката. Знаеше от какво е този шум? Оплашено размахани птичи криле. Какво се случи в Сен Морис? Жан държеше кръста високо, докато вървеше към манастира под канарата, към стените на църквата, издигащи се като вдаден в морето нос. Никой не излезе да го посрещне. Ниската дълга странно приемница отпред беше пуста, само няколко кокошки се бяха приотили вътре в студа. Нямаше нищо странно да е безлюдно по това време на годината. Не биха дошли поклонници преди истинския край на зимата. Само най-набожните или най-безразсъдните биха тръгнали през прохода, преди да се стопи снегът. А цялата страна бе пламнала северняци на север и на запад, набези на баварци и славяни на изток, с между отрядите на императора и на неговия племенник. И в най-мекото време, едва ли щеше да има много пътници, Жан свърна към портата на манастира, дебела и здрава, макар и достатъчно широка да мине каруца. В нея имаше по-малка врата. Жан потропа, отвътре не се чуваха никакви звуци. Натисна дръжката и вратата се отвори. Обзе го смътно безпокойство, въпреки че не очакваше вратата да е залостена. Манастирът беше отдалечен от морето и до него се стигаше през земи, отбранявани от големи войски. Озърна се към викингите. Трудно ги различаваше в мъглата. Предположи, че скоро ще им омръзне да чакат и ще влязат в странно приемницата. Хора като тях не биха мръзнали заради опасение, че ще обидят някого. Жан влезе в двора, но и там не видя никого – не чуваше и пеене, а това го разтревожи още повече. От църквата трябваше да се разнасят вековните песнопения. Тя беше съградена от светъл камък с кули от двете страни. В стената срещу Жан имаше четири островърхи прозореца с пишни шарки от синьо стъкло. Той си спомни какво се говореше за богатствата на Сен Морис и за лости вратата. Тръгна към църквата и нейната врата беше отворена. Влезе, но очите му не свикнаха веднага със сумрака. Пак усети миризмата, силна, кисела, изкусителна. Все не успяваше да я разпознае, да не беше някаква мая. Или благоухание. Натрапваше се и друга миризма, която му се стори малко неуместна. Миризма на коне мина през съвсем обикновеното предверие. Явно това беше входът за простолюдието. Главният вход, откъдето минаваха благородниците, очевидно беше от другата страна. Продължи към вътрешността на църквата. Отвън не проникваше много светлина и отначало стъклените арки на прозорците му заприличаха на ярки отвори в черна пустота. Отляво колонада се извиваше зад великолепния алтар от злато и сребро, овенчан с изображение на разпънатия Христос. Светлината сякаш преливаше по златото като блещукането на монети във фонтан. Защо ли му хрумна това? И в неговия манастир имаше фонтан, където миряните хвърляха дребни монети, въпреки увещанията да не постъпват така. Останалите монаси търпяха обичая, но Жан не го одобряваше. Знаеше, че е останал още от римляните – за това не беше далече от идолопоклонничеството. Последният спомен от детството, преди светата дева да отнеме зрението му. Долови някакъв шум. Дишане. Нещо се размърда за толтара. Навън се смрачаваше, прозорците бяха само мътни очертания. Вътре не се виждаше почти нищо. Жан отиде при свещник, до който беше оставено огниво. Скоро запали и четирите свещи. Спря при ултара и вдигна свещника. Пак движение, последвано от пръхтене, лъсна червеникав оттенък, различен от позлатата на ултара. Отзад имаше вързан кон. Животното беше спокойно, но издаваше присъщи на конете звуци. Тък му пръхтенето и пристъпенето от крак на крак, толкова немислими в църква, го бяха озадачили. На пода имаше франкско седло с висок рок, също и голяма купчина изпражнения. Жеан се вбеси. Някой бе превърнал Божия дом в конюшня. Но франкски рицар никога не би го направил. Канеше се да изведе коня на двора, но го възпря подозрението, че тук се е случило нещо твърде лошо. Да доведе ли викингите? Озърна се към златото по ултара. Те щяха да изкъртят всичко ценно, да ограбят останалите съкровища и да пробягат половината разстояние до брега, преди да се е разсъмнало. Тръгна със свешника в ръка към задната страна на църквата. Стигна до вратата към стълбата, която водеше към монашеските спални. И тя заеше. Излезе в студа навън. Голямата двоетажна сграда на Метоха мнеше от среща. Никаква светлинка не се процеждаше от нея, макар че това не го изненада. Щеше да изглежда глупак и да си заслужи неприязанта на всички, ако събудеше монасите. Дали в Бургундия имаха обичай да държат животни в църквата? Не му се вярваше. Тръгна надолу по стъпалата, вятърът люшкаше пламъчетата на свещите стана му студено и реши, че може да намери някой буден в топлите стаи. Единствени помещения в манастира, освен кухнята, където биха поддържали огъня. От монасите се очакваше да търпят лишения, но в такова мразовито време най-вероятно би намерил половината от тях в малкото отоплени помещения. Предположи, че те са на долния етаж в Метоха, за да се нагряват поне малко и подовете на горния етаж отдясно видя ниска постройка с тясна вратичка. Досети се, че това е ризницата, където съхраняват църковната отвара за литургиите. Цветът на снега пред прага беше различен, изглеждаше почти черен на слабата светлина. Виждаше се дълга тъмна следа от влачене. И от нея лъхаше силно на нещо кисело. Без да се замисли, Жан гребна малко сняг, който се стопи и остави пръстите му очудващо лепкави. Жан ги облиза и го прониза хладна тръпка. Вкусът беше прекрасен. Нима някой бе разлял храна тук, но не бе вкусвал такава госба до сега. Огледа се и вдиша дълбоко. Вкусът на снега го изпълваше от него косъмчетата по врата му, настръхнаха, накара го да преглъща. Обудри мъмо, му, му, сякаш се бе събудил, внезапно дрямка до огнище. Жан тръгна по дирята. Встрани от стената нов сняг бе покрил петната, но миризмата не отслабваше. Пъхна пръсти надолу и напипа лепкавата следа. Остави свещника на земята и зашари с ръце. Струваше му се, че целият двор е лепкав под тънкия слой сняг, натрупан наскоро. Жан мажеше лицето си, пъхаше пълни шепи в устата си, накрая легна по корем и започна да ближе като куче. Никога не бе изпитвал такъв глад. Все едно всички тези дни без храна, когато гледаше безучастно как викингите се засищат с риба и дребен дивеч, се струпаха изведнъж в него, за да се разгори неотолим глад за онова под снега. Не знаеше колко дълго бе лежал, когато някакъв звук го принуди да се опомни. Пак не. Надигна се мокър и разтреперан, но не от студ. Съзнанието му сякаш се раздели на множество части и не можеше да налучка начин да ги събере, привичните мисли още ги имаше, само че бяха недостъпни и безполезни като книга за слепец. Взе свещника. Само една свещ още гореше, запали останалите три с нея. Влезе през поредната отворена врата в голямата трапезария на манастира. Скамейките бяха избутани до стената, дългата маса беше катурната до тях. Тръсна глава да проясни мислите си и се помоли Бог да го води. Конете бяха тук. И то шест коня. Този път забеляза, че макар да бяха породисти животни за езда, въгъла бяха струпани самари за товар. По-точно имаше и две добре изработени франкски седла, но с окачени от двете страни големи кошници. Преди да ослепее, Жан бе виждал много коне и знаеше, че не би трябвало да използват хубави животни като тези за товарни добичета. Но северняците нито бяха умели ездачи, нито разбираха от коне, тръгна обратно към спалните. Оказа се, че топлите стаи са изкусно оборудвани с римско отопление под пода. Решетките за изпускане на парата бяха под краката му, наведе се да ги огледа. Някой ги бе запушил с пръст. Той отвори вратата и влезе. Тутък си се дръпна назад с неволен вик стая с размери десетина на 15 на крачки се бяха натъпкали около 40, може би и 50 северняци, събрани около истиналото огнище. Във въздуха още лютеше димът от огаснали огън, но свещите му помогнаха да открият телата в матилката. Облягаха се един на друг или на стените, около тях бяха разпилени скъпоценни потири и свещници а огромен мъж с три белега на плешивата си глава седеше на великолепен стол от злато и емайл, мощехранителницата хранителницата на Свети Морис, в която бяха костите на светеца. Никой не помръдна и Жеан се увери на мига, че тук няма нито един жив човек. Каза си, че ангелът на смърта е прекъснал празненството им. Сърцето му биеше ускорено. Потеше се въпреки студа, в устата му се събра толкова слюнка, че потече по брадичката. Да не го сполетяваше същата напаст, която бе погубила северняците. Толкова гладен. Викингите очевидно бяха опустошили кухнята, имаше недоядено птиче месо, хляб и сирене в ръцете им, на скутовете им, по пода. Но Жан не намираше нищо привлекателно в храната. Сигурно беше болен, щом прегладняваше, но не му се искаше да сложи и един залък в устата си. Пристъпи в стаята да огледа отблизо един от северняците. Младеж на 15-ти на години, русокос и без брат. Остата му миришеше на катран, по устните му се виждаше черна пяна. Същото откри при следващия, после при третия. В скута на мъжа с белезите имаше голяма паница с мътната бира на монасите, която не се бе разляла. Отворената бъчва беше зад него. Жан се наведе. И бъчвата миришеше на катран. Отрова. Но защо тук беше толкова задимено? Огледа се, някой бе пробил дупка в подът и димът от огъня долу проникваше през нея. Някой бе убил всички тези хора. Изведнъж се усети премръзнал. Зависе с наметалото на един викинг, за всеки случай взе и колана с меча на едрия мъж на стола. Мечът беше добре изработено франкско оръжие. Хората търгуваха с нашествениците, с каквито и наказания да ги заплашваха господарите им преди да излезе, опря длан в мощехранителницата, вградена в стола. В нея бяха костите на Свети Морис. Разбираше потика си съвсем смътно, но се възползва от миг на прояснение в ума си, за да общува с Бог. Дай ми сили, позволи ми да узная какво искаш. Направи ме своя десница, Господи, за да ти служа праведно. Нищо не постигна. Не можеше да прочисти главата си, не можеше да реши какво да прави. Гладът властваше в него. Дори участта на монасите не изглеждаше толкова важна. Но за какво беше гладен? Тръгна към лазарета. Надяваше се да намери там някаква билка или очистително, за да се отърве от натрапчивото желание. Отвори вратата и надникна. В стаята тегнеше дъх на желязо, миришеше нарязано месо. Вътре петима монаси спяха в постелите си. Бръснатите им глави отразяваха светлината, като наредени чудновати розови цветя. Жан тък му щеше да си отдъхне, но осъзна какво липсва. Никой не хъркаше, не чуваше и дишане. Само собственият му пулс топтеше в неговите уши. Чак сега се вгледа по-внимателно. Двамата най-близо до него лежаха нормално, но другите тела бяха странно превити, с провиснали крайници. Всички бяха съсечени. Отчаяно искаше да потърси помощ, а нямаше от кого. Би трябвало да изпрати вест в най-близкия манастир, но къде ли беше той? Продължи към другия край Лазарета. Нямаше ли живи тук? И тогава го видя. Пламъчетата на свещите откроиха фигура, загледана в него. Жан се стресна. В дъното на стаята, един мъж стоеше напълно неподвижно и като че се взираше в него, но мълчеше. Братко, какво се случи тук? Попита Жан. Не дочака отговор и пристъпи напред. Братко, отблизо личеше, че позата на този човек е твърде странна. Наведен напред, все едно се подпираше на висока ограда. Жан извървя последните няколко крачки. Тунзурата на темето показваше, че пред него е монах, но не това прикова вниманието му. На шията му бе стегната примка, въжето бе прехвърлено през града под покрива. Жан докосна бузата на мъжа. Студена като риба, сложена на дъската за рязане. Явно нямаше смисъл да среже въжето. Взря се във възела на примката необикновен възел, всъщност три възела в един като преплитащи се триъгълници. Жан преглътна. Не се съмняваше, че вече е виждал нещо подобно. Извади меча от ножницата и неволно докосна туниката си. Отпред беше мокра, от устните му се стичаше слюнка. Колко лимонаси си имаше в Сен-Морис? В стаята намери шестима мъртъвци, Значи оставаха поне още 50, може би 60. Какво ги е сполетяло? Къде са прислужващите момчета, книжниците и послушниците? Оставаше само да се надява, че по Божия милост живеят не иде да в долината през зимата, или има друга причина да не са тук. Не можеше да откъсне поглед от мъртвците. Остата му се пълнеше със слюнка. Клатеше глава скован от ужас, не искаше да признае какви мисли изплуват в ума му. Повлече се слепешком към изхода, не усети как изтърва свещника. Конят в църквата изцвили. В тишината на манастира се чу една единствена дума на норвежки и жеан я знаеше. Кротко, някой успокояваше животното. Стисна дръжката на меча и се прокрадна през двора към задната стълба и вратата, която почти не различаваше в нощта. Още беше отворена. Промъкна се в църквата колкото можеше по-тихо. Самотна свещ гореше като огнена пъпка. Не виждаше никого в тъмнината наоколо, само отраженията лъщяха по златото на алтара. Седне нещо друго улови светлината на пламъчето, сребърен проблясък малко над пода. Отначало му се стори, че е тясна извита ивица светлина, но по нея се плъзгаше черно петно. Чистя меча си, монахо от Сен Морис. Не ме карай пак да го изцапам. Жан не виждаше кой говори, но отвърна сдържано. Не съм монах от Сен Морис. Нещо изтрака и някой се изправи разтревожен от шума, конят изпрахтя. Кой си тогава? Жан не отговори. Чак в костите му се разгоряха враждебност и гняв, каквито не бе преживявал досега. За пръв път зърваше лицето на този мъж, но гласът му звучеше познато. Хугин? Храфн? Гарвана, който го бе изтезавал, Гласът на Гарвана пресекваше. Трябва да си видял тук неща, които ти е трудно да проумееш. Аз. Къде са монасите? Прекъсна го Жан. Гарвана отметна глава назад, сякаш обмисляше въпроса. Ела да споделиш храната ми. Денят беше тежък за мен и с радост ще поговоря с някого, за да се разсея. Жеан излезе на светло. Хугин се вторачи в меча, който изповедникът държеше. Няма как да говорим мирно, докато това е в ръката ти. Ти ли ги уби? Гарва на сви устни. Не всички. Още не, но може и да се наложи. Моля те. Седни. Не съм чудовище, макар че сигурно така ти изглеждам. Жан сложи оръжието на пода и седна до него, увитв на металото. О него напираше желанието да се нахвърли срещу това изчадие, но искаше да научи какво става. Защо такива необикновени сили се опълчват срещу Елис? И магиосникът вонеше силно на нещо, което напомняше за желязо и сол. Къде са монасите? Жан гледаше как дъхът му се кълби пред устата в мразовития въздух. Долу. Живи или мъртви, и живи и мъртви. Къде е това долу? Скоро ще ти покажа не беше съвсем същият глас, който Жан бе чул да говори с краля или да го увещава, докато гарваните го кълвяха. Онзи глас беше овладян и спокоен. Сега гарвана се запъваше, думите му звучаха толкова тихо и немощно, че не беше лесно да ги чува. Главата на Жан се замая. Гладът не изчезваше, страховитият глад за онази лепкава сладост под снега. Но какво го привличаше? усещаше, че и гарвана е целият оплескан със същото нещо. Изповедникът пак преглътна и се помоли на Бог да му посочи пътя. Ти си убил всички викинги. Не чу отговор. Гарвана си седеше и го зяпаше. Защо ги уби? Те са били твои сродници. Защо? Магиосникът се огледа и очите му издадоха колко е оплашен. Такава беше волята на Бога. Какво ли знаеш ти за волята Божия? Ние научаваме чрез молитва и чрез словата на папата. Както изглежда, той желая викингите да умират. Нали вашите монаси е Болус и Жослен, които загинаха в Париж, се сражаваха срещу тях, за да ги убиват. Подбудите им бяха праведни, в съгласие с учението на свети Августин. По време на война, в името на доброто, благословена от църквата и водена, за да настъпи мир. Жан се стараеше да запази самообладание. По косата ти познавам, че не си монах, но говориш като тях, промърмори Хугин. Аз съм монах, натърти Жан, но се наложи да извървя труден път. Той се озърна. Нещо се бе мярнало в сенките за миг. А си търкаше челото, вторачен в пода. Май се мъчеше да събере сили, за да продължи разговора. Що ме така, повярвай ми, че Августин нямаше да е недоволен от смърта на викингите или на тукашните монаси. Те умряха или ще умрат те първа за общото благо, възвестено от най-висшата сила и за да настъпи мир, както казваш ти. Яде ли от тях? Какво? Казват, че се храниш с трупове. Същото говорят и за вашите свещеници. Никого не съм изял. Това е път към безумието. Просто хората са разбрали неправилно някои ритуали. И какви са тези ритуали? Каквото и да мислиш за мен, аз съм състрадателен човек. Берсерките, с които си пътувал, казаха ли ти това? Откъде знаеш с кого съм пътувал? Гледам надалече. Онзи дебелак се набива на очи от голямо разстояние. А аз знам, че тези мъже не си служат с лукавство. Ти носеше кръста, нали? Да. Аз бях с твоите спътници в бивака на Зигфрид. Някои от хората там са християни и са довели и семействата си. Чули, че мога да лекувам. Опитах да изцеля дъщерята на един от тях. Но не успях. Тялото и бе премазано от кон. Свещениците във вашите земи са страхливци, избягали още, щом чули, че варягите настъпват. Не искаха да дойдат и да се погрижат за нея. Момичето умираше. Тя беше християнка и семейството изтрадаше. Аз прочетох молитвите за нея и й дадох последно причастие. Офети и другите с него приеха това като потвърждение, че ям човешка плът. Но ти си езичник. Аз съм човек, натърти гарвана, а моят Бог не е ревнив, нито е състрадателен. Залите му са пълни с душите на войни, загинали в битки. Той не иска душата на малко момиче. Не го засяга къде ще се пренесе тя. Твоят бог би трябвало да е доволен, че извърших неговата магия. Гарва на сви шепи около пламъчето на свеща, за да сгрее пръстите си. И светлината в църквата се смали до кълбо между дланите му. Когато заговори отново, гласът му звучеше по-силно. Нашите богове не се различават чак толкова. Моят иска кръв, твоят също. Понякога, както по времето, когато черният светец минал през тези проходи, желанията им като че съвпадат. Один е тук в камъните, в планините, в прохода. Той е бог на мъртвите и иска смърт, за да е доволен. Какво щастливо съвпадение! Твоят Бог поискал същото от мъчениците в Тиванския легион. Моят Бог не е твоят Бог. Какво знаеш за моя Бог? Знам само, че е лъжлив. Гарва на Кимна. Такъв си е, такъв си е. Той се замисли. Но не зависи ли всичко от това как гледаш на него? Коварството на моя Бог е всеизвестно. Той убива героите си, за да ги прибере в своите зали. Твоят оставя мъчениците си да умрат, за да изпита вярата им и да ги изпрати в рая. Изповедникът се заставеше да мисли ясно, да върне ума си към милостта, за която помоли Бог до мощите на светеца. Съгълчето на окото долови ново движение. Спомни си разговора в къщата на Зигфрид и признанието на Гарвана, че някога е бил християнин, че тък му в този манастир е намерил и изгубил вярата си. Узная ли целта му, ще узная. И слабото му място Жан си повтаряше тези думи неспирно. Разсъдъкът му вече приличаше на свещна сред буря, опазваше я запалена само с усърдие и неуморно внимание. Ти също не си монах, а говориш като тях. Подхвърли Жан. Някога бях. И защо се отрече от Христос? Защото той се отрече от мен. Той винаги е готов да те чуе. Но не ме чу, когато му се молих. Чу ме нещо друго. Гарвана отмести ръцете си от свеща. Внезапно лъсна златото на алтара, трепкащата светлина сякаш го направи течно в мрака. Какво те чу? Онова, което ми посочи друг път. Гарвана скри лице в дланите си, изглеждаше, че скърби, а мършавата му глава беше като златист череп. Гласът му притихна – Христос ме изостави. Молих му се, а той ме изостави. В сенките стоеше някой, напомняше за нещо, потопено в мътна вода. Същото дете, което Жан видя на брега с плашещо изпито лице. Гарва на него забелязваше, и Жан се боеше да не насочи вниманието му към него. Не знаеше какво би сторил магиосникът. Помъчи се да отпади момичето с жест. То не помръдна. Лицето й бе обърнато към него като бледа маска. Баща ми и майка ми бяха бедняци от това село. Имаха много синове и дъщери. Аз не бях техен роден син, а подхвърлено дете. Монасите платили на майка ми, на жената, която наричах своя майка, да ме откърми. Останах при тях до пет годишен. Тогава баща ми умря. Монасите ме взеха в манастира от милосърдие. Обучаваха ме, хранеха ме, искаха да стана един от тях. Христово дело, ким на Жеан. Наистина. Тук животът на момчетата не беше чак толкова тежък, можех да отскачам понякога в долината, за да видя семейството си. Най-привързан бях към една от сестрите си. По-добре е било да отдадеш сърцето си на Бог. Жан говореше едва ли не на изуст, получаваше както бяха получавали него. Струваше му се, че лекотата, с която изрича думите, е спасително въже и се вкопчваше в тях, за да не го отнесе и заличи завинаги този развихрил се в него бяс. Но аз не мислех така, отвърна Гарвана. Тя ми беше по-скъпа от Бог. Майка ми беше заета с стадото и другите деца. Баща ми беше мъртъв, така че сестра ми беше средоточието на цялата ми нежност. Вече бях от пет години в манастира, когато я повали треската. Умря ли? Щеше да умре, ако не бях се намесил. Молеше ли се за нея? Да. Примолих се и на игумена да повика лечител. Той каза, че в долините наоколо имало твърде много момичета и Бог нямало да се разсърди, ако намалят с едно. Можел да направи нещо, за да спаси син населени, който ще пасе стада, ще строи къщи и ще се сражава за Бог – но не и заради някоя от техните винаги податливи на похота дъщери. Не е бил прав, поклати глава Жан. И плати за това с живота си. В гласа на Гарвана вече нямаше слабост. Звучеше уверено, подхранван от гнева. Жан не можеше да каже нищо. Виеше му се свят. Миризмата на онова нещо пак нахлуваше в ноздрите му. Яростта напираше у него. Бореше се да я потисне, да помни, че трябва да научи защо това същество преследва Елис, да разбере стремежите му, за да го победи. Застанах до одера и разбрах, че тя ще умре. Майка ми бе повикала една жена от хълмовете, която пазеше жива старата вяра и бе изгорила лицето си заради нея. Тя ми каза, че тази долина е особено място. Църквата била построена върху извор, посветен на стария бог мъртвия бог на обесените, пазителя на виещите руни. Когато римляните дошли тук, те посветили храма на техния бог Меркурий. Аз го познавам под името Один. За други той е Вотан, Воданас, Годан, Христос. Христос няма нищо общо с идолите, само ги поваля в прахта. Жеан се вслушваше напрегнато в думите на Гарвана, за да отвлече мислите си от... от какво ли? Твоят Бог е жаден за кръв като всеки друг, на който хората са се кланяли, откакто свят светува, натърти Хугин. Я ми кажи, когато първият камък ударил първия мъченик, когато Стефан пролял кръвта си за Христос, дали твоят Бог се е усмихвал? Кръв. Отново изпита усещанията от нощта, когато Серда го измъчваше. Вкусна плът в устата – необуздана жизненост в тялото, щом топлата кръв се стече в гърлото му. Тогава беше страшно, но сега не изпадаше в ужас от спомена, дори му се радваше. Богът се нуждаеше от смърт, продължи магиосникът. Долината искаше смърт. Жената ми показа тройния възел. Ръцете му направиха няколко лениви движения във въздуха. Три в един, Огърлицата на мъртвия бог, която се плъзга, докато се стегне и повече не се развързва. Отидох при игумена в килията му. Той си бе напълнил търбуха с вино и беше лесно да изпълня желанието на Бога. Гърлото на Жан пресъхна. Очите на детето го пронизваха. Отчаяно се нуждаеше от вода, от храна. Облиза устните си. Вкусът на лепкавото нещо под снега беше по тях но не му стигаше, само разпалваше желанието му да намери още. До сутринта на сестра ми и олекна. Жената каза, че в отплата за живота си сестра ми трябва да изслужи. служи. Отидох с тях сред хълмовете. На Жан му се струваше, че цялата църква се разлюля. Значи казваш, че идолът, комуто искаш да угодиш, жадува кръв и сега. Дадох моя. Не знам какво иска. Жан не можеше да мисли повече за изреченото от гарвана. Кръвта в него превръщаше вените и кухините на тялото му в морски пещери, блъскани от прибоя. Мислеше за едно единствено нещо. Какво е това? Успя да изломоти. Кое е това? Има нещо по тебе. Нещо мокро. Жан го надушваше. Искаше да го оближе, да го измуча от платана на металото, да попива миризмата и вкуса на черните петна, усеяли главата, раменете и ръцете на гарвана. Магиосникът се усмихна. Жан откри, че лицето му е познато. И се убеди, че това е проява на болестта, която го измъчваше от влизането му в манастира. Вече бе виждал лицето на гарвана. То беше разранено, подуто, белязано и обезобразено, но го разпознаваше. Какво е това? Кръв. Момичето се отдръпна назад и сенките я скриха. Лицето й потъна в блатото на мрака. Кръв. Жан падна по корем на каменния пот. Отдавна знаеше каква е тази миризма, но не позволяваше на ума си да я приеме. Кръв каквато вкуси на поляната кръв каквато излочи от снега. Църквата се завъртя около него. Гърлото му се сви, студена пот изби по кожата му. Тялото му кипеше от нуждата да направи нещо. Молитви, песнопения, повели от църковния канон, се разкъсваха и в очаха из главата му, опитваха да се слеят в разбираемо цяло и да го направят какъвто беше преди бурята в него сякаш щеше да го разпори отвътре. Сега гърлото му гореше от жажда, която трябваше да отоли незабавно. Болен си, страннико. Каза му гарвана и се огледа. Ние сме в дума на твоя бог, но той не ти подава ръка, а моят спътник. Да, моят спътник чака в тамата, както винаги. Ето, отоли жаждата си. Той поднесе чаша на изповедника. И водата в нея имаше позната миризма, но хаосът в главата на Жан не му позволяваше да я определи. Изгълта всичко на един дъх. Жаждата не изчезваше. Той искаше само едно кръв. Погледна гарвана и разбра какво трябва да стори. Изправи се. Държеше меча. И гарва стана. Жан се помъчи да вдигне оръжието, но острието не помръдна. Собствената му ръка не му се подчиняваше. Това място иска смърт, промълви Гарвана, и явно е пожелало твоята. Пласна го с длан в гърдите и Жан залитна назад. Падна на плочите и миризмата на кръв преливаше в него. Закашля се! Опипа устните си. По тях избиваше черна слус. В чашата имаше отрова. Щеше да я познае, ако умът му не беше толкова объркан. Но хаосът започна дълго преди да изпия отровата. Ти ме уби. Още не, отвърна Гарвана. Още не. Жан се взря в нашареното от белези лице на магиосника и най сетне го позна. Не се бе виждал в огледало от седем годишен, но пред него, макар и по-слабо, проядено, и разкъсано от ритуали и лишения, надупчено и разкривено, беше собственото му лице. Жан изпадна в несвяст, гарвана го хвана за ръцете и го повлече към криптата. Вълчият камък Княз Хелги пророка се потеше в постелята си. Хаганът бе изпаднал в затруднение. Трябваше да бъде опора за своя народ, за това Денем играеше ролята си, Грубоват и весел, не странеше от пианските игри и позволяваше на бойците да го оставят да победи в надпревари по сила и бързина. Нощем обаче не можеше да се владее в съня си. Подвикваше в мрака и то оплашено. Северняците не търсеха уединение. Спяха в къщите си един до друг. Деца, жени и мъже събрани заедно. Скоро и на пазара плъзнаха слухове за нощната му боязън а това подяждаше уважението на дружината. Някои му шепнеха на ухото, че привържениците на Ингвар се опитвали да настроят хората срещу него. Вече виждаше как страхът му от прорицанието на Бога, че Ингвар ще властва, на свой ред ще сбъдне пророчеството. Сбирщината от гадатели и магиосници още се навърташе наоколо и живееше за негова сметка, но Хелги не разчиташе на никого от тях. Пак отиде в храма на Сварок, в тъмното му обиталище, вдиша дима на билките, изтърпя мрака и чакането, но нищо не научи, а все му се привиждаше слава, вторачена в него. Нуждаеше се от нещо друго. Откри, че се дразни излишно от обичайните нощни звуци в залата. Плача на бебе, успокояващия глас на майката, целувките и милувките на млада двойка, хъркането и предните на старец излезе под звездите в бездънното небе. Можеше да завоюва всичко под тях, каза си Хелги, само пророчеството да не бе надвиснало над главата му като вражеска брадва. Трябва да отведеш момичето от Париж. Хелги се заозърта, но не видя кой му говори, но около тъмнееха само сенките под стряхата. Кой е тук? Приятел, Стори му се, че сенките се разгънаха и човекът вълк застана пред него. Висок, тъмнокос, със слабо лице, но силно тяло, наметнат с огромна вълча кожа, а челюстите на звяра сякаш стискаха главата му. Аз мога да я доведа тук. Мога да я убедя. Моята съдба е преплетена с нейната. Това ми бе разкрито. Кой си ти? Синдре, наричан още Мирки Ролф, Магиосник ли си? По-своему. Каква отплата очакваш? Не ми е нужно сребро. Искам от тебе нещо по-важно от съкровища. Какво е то? Обещание. Еднокият бог идва на земята и ние сме длъжни да го възпрем. Хелги преглътна на сухо. Този човек май знаеше за прорицанието на Локи, но богът не го бе споделил с никого друг, а и нито един магиосник не бе стигнал до истината. Какво искаш да обещая? Да я опазиш. Трябва да й намериш безопасно място. Такова е и моето желание, но не мога да се добера до нея. Аз мога. Що можеш за какво съм ти аз? Защото моята съдба е да умра от ръката на своя брат. Обеден съм, че ще успея да доведа момичето тук, но само ако друг поеме за крилата над нея след това. Кой е този твой брат? Магиосникът, наричан Гарвана. И това ми бе разкрито. От кого? От моята майка. Коя е майка ти? Рубиня е от северните земи. Името ѝ е Сайтада, Тя е жена с проникващ надалече взор и е враг на обесения бог. Какво знаеш за едноокия бог? За один. И аз съм негов враг. Ще дойде ли на земята? Можем да му попречим. Как? Човекът вълк докосна шията си. Там висеше обикновенно сиво камъче с грубовато надраскана на него вълча глава. Това е дар от Локи, врага на боговете. Спира магията, кара руните да замлъкнат. За да дойде жената тук, нуждае се от магия, с която да се защити. Щом пристигне, трябва да носи ето това, вълчия камък. Вълкът няма да я намери, докато го носи. И ти ще успееш да я заведеш на безопасно място. Защо да не отиде на безопасно място и без камъка? Нима тя се стреми към смъртта. Не, но руните търсят смъртта. Преследват я. Има друга жена, която носи руните в себе си. Тя иска дамата да умре и има силата да й навлече гибел. Тази жена и нейният брат, Мумин и Хугин, са могъщи магиосници, както се убедих от горчив опит. Те служат на Один. Чувал съм за тях. Борих се с тях, но не бива да рискувам прекалено. Съдбата на моя брат е да ме убие. Този камък ме опази до сега. Задръж си камъка, каза Хелги. Преситих се от муски амулети. Моята майка е веща в магията, Сейт, и много години се е пазила от вещиците с камъка. Дадеш ли го на дамата, двамата ще сте недостъпни за руните. Богът не би могъл да си върне целостта на земята. Запитай се защо бих излъгал за това, след като ти казах толкова истини за всичко останало. Хелги се взря в мъжа и му повярва. Наистина знаеше много, не се опита да оговори от плата, а и бе минал незабелязано покрай толкова стражи. Това стигаше, за да приеме с доверие думите му, но имаше още нещо. На Хелги толкова му се искаше човекът вълк да казва истината, че не би могъл да се усъмни в него значи предопределеното няма да се сбъдне. Князът пак се сети за видението, в което Ингвар водеше войската. На това се надявам. От какво се нуждаеш, за да отидеш в Париж? Само от водач. Ще изпратя с тебе най-могъщите си бойци. Остави ме да пътувам тихо мълком, възрази човекът вълк. За да завладееш Париж и да отведеш момичето на сила, трябва да тръгнеш натам с 10 000 войни. По-добре да не пратиш никого, отколкото да се твърде малко. Ще отведем момичето тайно. За това ми е необходим само водач, невзрачен човек, който да влезе в някой хан и да ми купи храна, без да му задават въпроси. Хелги се сети за търговеца, който бе дошъл при него с молба за заем. Щял да купи стока и да върне на княза парите му, умножени десеторно. Хелги го отпрати. На този човек не му бе провървяло и князът се опасяваше да не прихване от лошия му късмет. Но търгуващият скопри на леши и подхождаше за задачата. По-невзрачен от него трудно можеше да се намери. Само, че имаше още един въпрос към човека вълк, преди да прежали за него дори куче. «Щом си уверен, че ще умреш, защо се опитваш да спасиш момичето? Няма да си с нея, когато тя дойде тук», защото и преди съм умирал за нея. Такава е съдбата ми. Такава е връзката ми с нея. Но ако Богът не успее да се яви на земята, може би магията ще се развали и когато се родим за нов живот. Странникът не намери веднага думите, които търсеше. Може би тогава животът ни ще бъде обикновен. Да бъдеш героя, благословия, окори го Хелги. Аз открих, че не е така, каза човекът вълк. Хелги протегна ръка. Дай ми камъка. Нужен ми е, ако е какъвто го описваш, и що магията в момичето може да се прояви дори против волята. И... Не, отказа странникът. Нуждая се от него, за да се боря с силите, които ми се опълчват. И как ще попадне накрая при мен? Имаме могъщ бог на своя страна. Локи. Камъкът е негов дар. Ако той иска да го получиш, както си мисля, ще намери начин да ти го даде. Хелги не знаеше дали да вярва и в това, но поне в едно беше сигурен. Човекът вълк не се съмняваше, че може да доведе дамата от Париж, а от княза се искаше само да рискува живота на някакъв провалил се търговец, за да му помогне. Вечната песен. Вода и мрак. Студ и шум пеещ глас. Пеещ ли? Жан не виждаше нищо. Той беше вързан неподвижно с ръце зад гърба, потопен до гърдите в студена вода. А до него някой пееше. Църковно песнопение. Чуваше думите странно приглушени с трудно доловимо кратко ехо, което подсказваше за нисък таван. Няма да се оплашиш от ужасите нощем, от стрелата, която лети денем, от ходещата в тамата язва, от заразата, която опустошава попладне. 8. Гласът потрепваше и псалмът се накъсваше, но Жан прецени, че певецът е бил обучен от монаси. Почувства се толкова странно, докато слушаше думите, че не знаеше дали е буден или сънува. Кой е тук? попита изповедникът. Гласът не се бе притъпил. Изплю се заради гнусния вкус в устата си. Отрова. Да, беше отровен. Спомни си за викингите в топлата стая. Не отровата ги е убила, димът ги е задушил. Тази мисъл се мярна и изчезна като следа в пясъка, заличена от студения прилив на глада. Отговори му друг глас. Ние сме братя Пол и Симон. Ти кой си? Брат Жеан от Сен-Жермен. Струваше му се, че крещи името си в бурен вятър. Толкова изтерзан се чувстваше, толкова неспособен да мисли. Изповедникът от Париж ли? Да. Дошъл си да ни спасиш ли? Не мога да ви спася. А мъжът от дясно продължаваше. До тебе ще паднат хиляда и десет хиляди теп от дясно, но до тебе няма да се приближи само ще гледаш с очите си и ще виждаш от платата на нечестивците. 9. Имаш ли сили да пееш, братко? Трябва да поддържаме песнопението. Тази мерзост ни сполетя, защото допуснахме песента да спре. Жан не можеше да отговори. Размърда крак. Нещо подскочи и се отърка в него. Ще умрем, продължи монахът. Да благодарим на Господ, че ни дарява смъченичество. Колкото и смело да говореше, гласът му пресекваше, май измръзваше. И на Жан му беше много студено. Къде сме? попита той. В долната пещера, при Христовия извор. Къде се намира пещерата? От криптата започва тунел. Спуска се до тук, при свещения подземен извор. Северняците ни избиваха безмилостно. И сега изворът е осквернен. Още нещо се поклащаше до ръката на Жан и гаделичкаше пръстите му. Водорасли? Не, напипваше и твърда повърхност. Усети на зъбен полукръг и сви пръсти. Проумя, че е докоснал коса, а после не че зъби. Можете ли да се движите? Пак се обади изповедникът. Не, ти не си ли вързан? Вързан съм. Значи няма спасение. Пък и той ще ни чака. Иска да умрем тук. Жан също трепереше. Песента от дясно секна. Понече да се наведе напред и се задави. Нещо притискаше шията му. Примка. Опита да я разхлаби, като завъртя глава, но тя само се стегна повече. Не премаза гръкляна му, не спря кръвта, но той знаеше, че продължи ли да мърда, ще умре. Тогава видя доближаващата го светлина. Свещ! Каза си, че някой от монасите непременно е оцелял или може би на викингите им е омръзнало да чакат и са нахълтали в манастира. Сега виждаше къде е, потопен във вирна сред естествена подземна кухина ако ръцете му не бяха вързани, би могъл да пипне тавана. Три големи сталактита се проточваха от тавана във водата. За тях бяха вързани той и другите двама. От дясно пеещият пак гъгнеше думите на псалма. Отляво имаше друг монах, по-дебел. Зъбите и на двамата тракаха от студ. Наоколо бяха изплували трупове, от разхлабените им черва и пикочни мехури, водата смърдеше. Нямаше съмнение, че мунасите са убити. Някой смеч, други от примки строен възел. Гарвана остави свеща до водата. Съжалявам. Този ужас е необходим. Нечиста твар, изръмжа Жан. Мерзавец, заклинател. Въжето се впи в шията му. Не се страхувам от тебе. Гарвана се усмихна, но в очите му нямаше веселие. Богът не иска твоя страх. Иска моя. Не върша тази. Не намери подходяща дума и си послужи с една от хулите на изповедника. Мерзост, защото искам. Не ме бърка и с римляните, които са измъчвали хора за удоволствие. Жан се опита да отговори, но само се закашля. Монахо, продължи гарвана, и двамата ще получим каквото искаме. Аз ще бъда осенен от видение, а ти ще станеш мъченик. Когато ви намерят тук, ще създадат ненадминати творби, за да почетат гибелтави. Няма съмнение, че поклонници ще носят медальони с твоя образ. Аз, Жан, не можа да каже нищо повече. Гарвана седна довира. Заклати се напред-назад и подхвана на пев, твърде различен от псалмите на монасите. Гърлен, насечен и неравен, то бавен, то забързан в шеметен поток от норвежки думи.